98 мухамедански съдия учил богословие. Бележка на преводача. 99. Последователи ученици. Бележка на автора. 97. Всъщност става дума за цар Иван Александър и синовете му Иван Шишман и Иван Срацимир. Бележка на преводача. Кладенецът. Дали той да не седне тук над водата и да гледа неспирното и движение, играта на сенките под прозрачната вълна и пламтежа на есенното стамбулско слънце върху блестящата повърхност на морето. Нали и той искаше да стане така чист и неразмътен, като тази вода, но държавата от всякъде го заливаше с тежка матилка и душата му. Усещаше го все по-остро, беше бесилна да се съпротивлява, Ставаше също такава мътна като онази голяма славянска река, която смесваше пречистите си води под високия белградски бряг с глинената матилка на своя дързък приток. Калта винаги удря в душата, право в сърцето и е невъзможно да се спасиш от нея. Като получаваш едно, губиш друго, може би дори и по-скъпо. Колкото повече намериш, толкова повече ще загубиш – не се ли издигаш високо над облаците, за да усетиш още по-мъчително ужаса на падението. Година вече откак притежаваше най-високата власт в своята земя, а властта си оставаше за него така непостижима и загадъчна, както беше загадъчен за страничните очи, той султанът. Властта уморяваше и потискаше. От нея не можеше да се скрие, да си отдъхне. Надвисваше над него като камък. Да седи и да чака докато го смаже, не му прилягаше, затова беше принуден да прави нещо, да действа. Тръгна към Белград и веднага спечели успех, какъвто не беше имал нито един от османовци. Удовлетвори ли го това? И зарадва ли се неговото мрачно сърце? Не би могъл да отговори дори и на самия Аллах. Колебанието и тревогата изливаше в стихове, които не можеше да прочете никому. Единственият човек, с когото споделяше всичко, Ибрахим, дори и той не можеше да проумее огромното безпокойство, изпълващо султановата душа. А какво са стиховете без читател? Преписани от най-добрия калиграф, ще останат завинаги в султанското книгохранилище, така както и диванът на покойния султан Селим дори бедстващите поети, които бродят по пазарите с мастилница в пояса и са готови за едно мизерно акт, често да препишат на първия срещнат най-новото си стихотворение, дори те, откровенно казано, са по-щастливи от най-величествените султани, обречени на загадъчно мълчание, от което няма спасение. Как завиждаше Сулейман на разгромение от неговия баща персийски шах Исмаил, чието стихове бяха разнасени от хиляди уста като песни на казълбашите. А шахът ги беше редил под името на поета Хатай, навярно също в часове на самота и умора от всемогъщата власт, без надежда за възможност от общуване с хората. И, кой знае, ако султан Селим не беше разбил войската му, може би тези стихове също биха лежали неподвижно като шахски диван, но нещастието им беше дало криле и те се бяха пръснали. Сега не можеш да ги събереш, да ги спреш, забраниш и унищожиш. Понякога и в безсилието има сила. А пък той притежава несъкрушима сила, доказа го току-що на целия свят, на бреговете на Дунава, но тази сила не е в състояние да превъзмогне неясната и за него самия тревога в душата му. Втурна се към чужда земя, към чужди простори, подчинявайки се на гласа на прадедите и на тези простори и дълго му се струваше, че именно в това е спасението, но след време, когато се вглеждаше в могъщото течение на славянските реки, чу друг глас – женски или детски. Този глас го зовеше оттам, зовеше го от небето или на небето. Чувал ли го беше някога, или не го беше чувал, глас като печал и пареща болка в сърцето, всичко би дал за него, да се приближи до него на една протегната ръка, на един поглед, на една въздишка, но къде да го намери? Просторите бяха безмълвни. Мълчаха разрушените и изгорени градове, мълчеше опустошената земя, мълчаха убитите хора, пронизани, посечени, удушени, закопаните живи в земята. Наистина човекът е създаден колеблив, когато го докосне зло, е печален, а когато дойде добро, е недостъпен от Белград едва ли не бягаше. Сякаш не искаше да има нищо общо с онези, които се връщаха невредими от бреговете на Дунав, с убийците, грабителите и победителите. В Стамбул пристигна тайно, спотей се в непристъпните дълбини на сарая, не пускаше никого при себе си, не искаше да вижда дори Ибрахим, отказа да се срещне с са самата Валиде Ханъм. само черният главен евнух нощем водеше при него Тогилфем. То други отдалиски, докарани още от харема в Маниса. И сега те бяха единствените, които можеха да се хвалят и гордеят с милостта и вниманието на самия падишах. После приготвиха султанската ладия, заслаха я с килими, качиха на нея арфистки и удалиски и Сюлейман дълго се разхожда по Босфора, а мраморно море ехтеше от музика, песни и смях. Султанските деца умираха едно след друго, Отчаяната махидевран си скубеше косите, блъскаше си от мъка главата в земята, а Сюлейман, сякаш без да забелязва нищо, се отдаде на тежък и непрогледен разврат, като че ли завинаги беше забравил величието, на което служеше през първата година на властването си с достойно за удивление старание. Никой не знаеше за тайнствения женски глас, който преследваше султана. Никой не чуваше този глас. Чуваше го само Сюлейман и всички опити да го заглуши се оказаха на празни и гласът зовеше султана отново и отново. Накъде и откъде Сюлейман повика своя любимец. Затвориха се в покоите на Мехмет завоевателя, и по цели нощи пиеха сладки кандийски вина. Ибрахим моляваше султана да стори за стамбулците селем да мине тържествено по града, както подобаваше на победителя на неверниците, но султанът не искаше да се яви дори на седмичните ритуални приеми в двореца, където дворът трябваше да вижда своя султан, а султанът, през прозрачната завеса, отделяща неговия трон от присъстващите, своите придворни. Той не искаше нищо, само да открие този глас, който го зовеше непрестанно и упорито, но за който не можеше да каже никому, дори на Ибрахим тъй като нахалният грък само би се присмял на султана, а на султаните не може да се присмиват. Сюлейман искаше да бъде добър и щедър. Удалиските, които му водеше главният евнух, обсипваше с дарове както никой и никога. Заповяда в Стамбул да съградят още няколко имарета, приюти за бедните. Непрекъснато питаше Ибрахим. Кажи какво искаш. Какво бих могъл да направя за Тебе? Всичко имам, казваше Ибрахим. Ваше величество ми даде най-голямото щастие да бъда до Него, да се наслаждавам на близостта, за която не смее да мисли нито един смъртен. Какво още мога да желая? И все пак, настояваше Пинал, султанът, все пак. Нямаш ли някакви желания или някаква нужда? Ибрахим отрицателно клатеше глава правеше го нарочно забавено, сякаш се наслаждаваше на своята безкорисност. Нека султанът да знае колко е верен неговият Ибрахим и колко е чиста неговата привързаност и любов. А в същото време, напрягайки се целият, трескаво мислеше кога, именно ще му падне сгоден момент, та мимоходом, небрежно, като за нещо дребно, да подхвърли пред султана няколко думи за Кисая дъщерята на Девтердаря Скендер Челеби, за която отново му напомняше опорито Луиджи Грити, веднага след като се върна от похода за Белград и те се срещнаха в Ибрахимовата къща на Атмейдън, преустроена неузнаваемо благодарение на старанията на същия този Луиджи Грити. Хлябът, месото, плодовете и коприната, които пристигаха по море и суша, минаваха през ръцете на Грити и Скендер Челеби, а всичко това беше толкова много, че беше нужен поне още един съдружник, трети. И този трети искаха да бъде Ибрахим с надежда той да се застъпи пред самия султан в случай, че възникне такава необходимост. Този съюз обещаваше на Ибрахим онова, което не можеше да му даде и султанът богатство. На Ибрахим вече бяха показали Кисая. Беше нежна и чиста. Ибрахим пресуши чашата с вино и поиска от султана разрешение да разкаже притча. Ама нали се присмиваше я поетите? Спомни си Сюлейман. Без тях светът би загубил най-хубавите си багри. Натърти Ибрахим. Не казах ли и аз същото? Аз само повтарям думите на Ваше Величество. Е, добре. Та каква е притчата? сокол с червена къишка тръгнал през деня на лой за птици. Видял и аребица. Перата и пъстри, а очите на штрек. Рекла яребицата на сокола. Не ме лови през деня, не съм дневен дивеч, а ме лови на тъмно през нощта. Султанът хвърли изподвежди бърз поглед. Опянението му в миг изчезна. Нямаше го Сюлейман, нямаше го и поета му изгубил вяра в световните работи. Пред Ибрахим седеше твърдият повелител, могъщ, всевластен и жесток. И къде видя сокола тяребицата? попита Султанът. «Причата може да бъде просто без значение. Но не и пред Султана, и не за Султана. Нали те питах какво искаш, каква помощ? Сега кажи. Ибрахим се мъчеше с всичка сила да изглежда смутен. Не бих искал да злоупотребявам. Говори. Скендер Челеби има дъщеря. Дефтердарят ли? Да. Лично ще дойда на вашата сватба. Но, ваше величество. Дефтердарят може да откаже на султана ли? Не това. Кисая е от прост род. Дефтердарят е човек от долен, нисък происход. А на Ваше Величество подобава да бъде на сватба, само когато девойката е от царския род. Не желаещ присъствието на султана. Но нали високите изисквания? Или нямаш още намерение тази дъщеря на Дефтердаря да я правиш башка дъна? Времето ще покаже, Ваше Величество. Само времето владее всичко. Добре, ще имаш моя подарък. Още днес ще предадат повелята ми на Скендер Челеби. Ибрахим се поклони мълчаливо. Искаше да целуне ръкава на Сюлейман, но султанът го отблъсна. Дори подвикна разгневен на своя любимец. И не заради робския му жест, в който всъщност нямаше нищо необичайно – а за това, че над султана отново зазвуча онзи загадъчен женски глас и така явно, като че беше тук, сред тях, само да протегнеш ръка и ще го докоснеш. Да докоснеш гласа? Възможно ли е такова нещо? Върви, каза внезапно на Ибрахим. Върви и кажи сам на Скендер, че леби за моята воля. А мен ме остави. Искам да съм сам. Не искам да виждам никого. Не казваше истината. Би искал да види този глас, или по-скоро онази, на която принадлежеше. А принадлежеше ли на някоя? Или живееше в пространството, както живеят там гласовете на земята и небето, на ветровете и дъждовете, на дните и нощите? Разплаканата махидевран молеше да влезе при султана. Не искаше да я види отново се спусна в градините на Харема, но не стигна до морето, а заседна в белия киошк. После поиска да послуша пеенето на удалиските и да погледа танци, но не в помещението, а на тревата, под дърветата, близо до течащата вода, на простора с морските ветрове. На тревата растлаха стамбулски килими. Малките крачета стъпиха на килимите, гъвкавите фигури се завъртяха в танц султанът скрит зад гъстите решетки на кьошка, самотно наблюдаваше този празник на красотата, предназначен единствено за него, но и това не можеше да го разведри, да излекува раната му, да го изцери от неочакваните болести, изпратени от някаква зла сила, отекващи сехото на един загадъчно неясен глас. Танците му омръзнаха и той махна с ръка на главния внух, като поиска песни но и песните не му донесоха растуха и Сюлейман искаше гневно да прекъсне вече забавата, когато изведнъж дочу нещо сякаш познато. И към гласа, който го мъчеше вече колко време, се присъедини един глас, сякаш приличен на него. Ето те се сляха. Не можеш вече да ги различиш къде кой е. И подеха турска песен, но не от онези, които трябваше да радват султанското ухо, а дръска, почти груба, с непозволен намек – наклона има две черешки. Едната червена, другата бяла. Насладих се на тъмноликата, а все не мога да прегърна белоликата. Пеше онова славянско девойче, което някога порази с пеенето си султана така, че той му пусна на рамото му селинената кърпа и за което беше забравил веднага, след като го беше подържал в обятията си. Но нали пееше със същия глас, който мъчеше Сюлейман денем и нощем навсякъде. Някаква магия призрак. Той наруши обичая и като повика главния евнух, каза мрачно. Онази да млъкне. Главният евнух се втурна да изпълни повелята. Но когато се върна, го чакаше друга повеля, още по-мрачна и гневна. Защо замлъкна тя? Да пее. Сега вече не различаваше думите, думите нямаха значение. Слушаше само гласа, познаваше го, очудваше се, не вярваше и в същото време усещаше радостта от избавлението. Излезе от киошка, яви се пред очите на удалиските, взе от главния евнух прозрачната кърпа и се повтори онова, което се случи през пролета. Кърпата легна върху слабичкото рамо на златокосата хорем и от веселото малко личице. Вдигнато към султана, сякаш просветна и неговото мрачно лице. И султанът отново наруши обичая, като каза пред всички «Ще ми върнеш кърпата днес» и го каза не на главния евнух, а на хорем. Така че Гюлфем чак и съска от завист, а кината зацъка с език като цикада. Сюлейман махна милостиво с ръка. Пускаше ли ги всички или ги пъдеше от себе си? За сега пускаше и хорем, която трябваше да бъде приготвена за нощта, да приготвят рубинята за робската нощ. Майчице мила, върни ме в детството. Повелителят се беше изправил над нея, целият в сърма, стокан, същинско дърво, сякаш вцепенен. Когато му водеха в спалнята Гюлфем, когато се разхождаше в ладията с удалиските, тогава не я викаше, не си спомняше за нея. А тя, Чакаше ли неговия зов, както кучето чака да му подсвирнат или проклинаше своето очакване? Нали беше станала като всички? Да се измъкне от робството чрез още по-голямо, още по-безнадежно робство ли? Като всички. Не е истина. Трябва да надмине всички и да победи. Нима не беше победила вече, явявайки се само два пъти пред султановите очи, изпечелвайки и двата пъти неговата проклета кърпа. Хорем дръпна кърпата от рамото си, тръсна я и побягна между портокаловите дървета, сред ароматите и прохладата. Зеленият вятър я гонеше из гасталаците, прегръщаше я в зелените си обятия, хвърляше зелените сенки върху нейната нежна фигура и косите й ставаха като зеленикаво злато, а очите й светеха с зеленината на равнините. Някога обичаше да се втурне към полето, когато класяха житата. Пшеницата се полюшва на вълни, чучули ги пеят, покрай тебе като синьо бели стрели кръжат лястовици, всяка тревичка, всяко цветче, всяко клъще ти нашепва някаква голяма тайна, така близка на човека и всичко живо на дърветата, слънцето, звездите и цялата Вселена. Сега душата й виеше само от спомена за онова, което беше останало, и никога няма да се върне. И ето аз съм с вас през всичките дни и до края на живота, животът беше свършил, тя е изоставена и от Бога, и от всички нито човек, нито куче. Как ненавиждаше сега султана? Подал сластолюбец, адска пиявица, двукрак дявол, обрязан сатана би искала да бъде всичко друго, само не и жена. И в същото време знаеше, че ще може да победи само като жена, с единственото оръжие, което имаше, чистото, недокоснато, единствено неповторимо тяло. Когато през нощта главният евнух я водеше към далечната султанска спалня, тя не зъзнеше, както през пролета, не трепереше от страх, стискаше зъби и си произнасяше на ум молитви, не мюсулмански, не, а своите бащините още, отче наш, Богородице Дево. Достойно ест, Боже единствен и милостив, ти, който си навсякъде. Помогни ми, запази ме, помилвай ме и изцели ме. На праведниците е обещано да засияят в Царството Божие като слънце. А не е ли тя праведница? Нима е успяла да съгреши през своите 16 години. Защо трябва да отива при този човек с такава тъмна душа, като че е излязал от преизподнята? Защо, защо? Султанът я очакваше нетърпеливо, някак си като че ли смутен и пак, както и тогава, седеше върху ложето, само че сега беше с чълма, безпомощно мълчеше, гледаше хорем, която беше застинала до вратата гола, само с прозрачната кърпа на рамо и също мълчеше, като гледаше Сюлейман и оплашено, и предизвикателно. Но защо мълчиш? Попита той най-сетне. Тя мълчеше. Ела при мен. Отвътре в нея всичко закръщя. А ако не искам, ако не поискам, но не издаде този вик, само постоя малко от инат а сетне все пак тръгна. Бавно като се олюляваше и спъваше по килима, сякаш беше пяна или лунатичка. Да би знаела само как нейният глас беше мъчил Сулейман през всичките тези месеци, беше тързал душата му, без да му дава покой нито денем, нито нощем. Както е речено в Светото Писание, ще погледнат онзи, когато са пронизали, но Хорем не знаеше за своята власт над султана, власт необяснима и безпричинна – и за това за сега само мечтаеше за такава власт. Прокрадваше се към нея предпазливо като към птичка, която се боеше да не изплаши. Както не може керванът да напредва по-бързо, отколкото върви, така и тя се придвижваше само със скорост, която зависеше не от нея, а от него, от човека, когато ненавиждаше повече от всичко на света и от когото в същото време единствено можеше да търси за себе си избавление и спасение. Е, какво има? Ела по-бързо. Сякаш отгадна плахата и нерешителност Сюлейман. Нали не те е страх от мене? Страх ме е, като облизваше пресъхналите си усни, шепнеш ком отговори Хорем. Сюлейман се опита да се усмихне. Нима съм страшен. За тебе никога няма да бъда страшен. Разбираш ли ме? искаш ли да пиеш нещо? Тук има вино. Разбираш ли всичко? Смесваше турските думи със славянски, беше необикновено възбуден и се очудваше сам на себе си. Имах достатъчно време, за да изуча и турски, и арабски, каза Хорем, та и персийски. Султанът не повярва. Не може да бъде. Тя замълча. Сюлейман ни наля вино. Изпие го и не мълчи. Тя отпи от виното. Може би това не е вино, а отрова. И поне да знае как ще действува. Стоеше пред ложето, отказа да седне и опорито мълчеше. Сърдиш ми се, че завзех славянските земили. Опита се да разбере султанът. Хорем свира мене какво ще е грижа сега за всички земи? Или може би за това, че кримският хан, използвайки моя поход, е нападнал твоята земя. Не представаше султанът, като скри от хорем, че той беше заповядал на хана да нападне полския крал, та да не може да се притече на помощ на своя роднина, унгарския крал. Девойката трепна мъчително цяла, като чу за родната си земя и отново сякаш замръзна. Не мога да се чувствам виновен пред Тебе, понеже султанът никога не бива виновен. Ти трябва да ми простиш и да ми попееш, за да чуя гласа Ти. Моля те. Тя се усмихна. Отпи още малко от виното и се усмихна по-щедро. Сякаш за да подразни султана, подръпна златното кръстче, което упорито не искаше да свали. Какво да изпея? Каквото искаш. Тя пак подхвана турска песен. За момичето и неговата красота. Песента беше дълга и пак твърде груба за султанското ухо, но Сюлейман слушаше с огромна наслада и радост, която съвсем не му беше присъща. Ти наистина ли знаеш турски? Очуди се той. Хорем му отговори по арабски. Кълна се в небето, което връща дъжда. И в името на земята, която се разтваря. Не може да бъде, не повярва султанът. Тогава тя му изпя една от онези песни на Хатай, на същия онзи шах Исмаил, комуто Сюлейман така завиждаше в минути на душевен смут. Запя на персийски, а след това на азербайджански. Пеше и припяваше, смееше се и се надсмиваше, наблюдавайки неговото изумление. Така тя незабелязано се приближи на опасно разстояние и се озова в обятията на човека, когото ненавиждаше, но без когото не можеше да съществува. И когато Сюлейман докосна плахото и тяло, гласът, който го мъчеше така дълго и тежко, го изпълни цял и едва тогава той разбра, че от сега нататък не ще може повече да живее без тази девойка тя проникваше във всяка точка на тялото му, влизаше в него, вливаше се, вмъкваше се като гущер или змия като мъка, болка, възторг или сладка умора. След това тя отново му пя на различни езици, вече и на своя, разказваше му нещо, ромолеше като ручи, шумолеше като листа под вятър, а той беше далеч от забързаните й думи и плахото й тяло, но близко до гласа й, притискаше се до този глас като дете, радваше се и се смееше, строгостта му изчезваше и дори кръвта на невинно убитите сякаш не пареше на ръцете му, а се издигаше към небесата и покриваше в червено месеца звездите и облаците над Босфора. Сутринта той отново ще стане за всички султан, жестокосърдечният повелител без милост и жалост, и само тя можеше да го види друг, само тя го беше променила поне за една нощ, беше станала по-могъща от властта на цялата империя. Ето я е силата на жената, ето я е нейната власт. Харемът забеляза всичко, но не повярва. Очите, от които не можеш да се скриеш, умеят само да виждат и толкос. Виждаха ли, че хорем зад смеха си крие смущение, неувереност, а може би и отвращение. Къде ти? Забелязваха, че главният евнух води за смяната рубиня в султанските покои, веднъж, че дваш, че трети път. Такова нещо не знаеше още никоя, освен Махидевран, всемогъщата, незаменимата, несравнимата. Сега между Бога и Хорем бяха само звездите и тамата. А може би тамата беше станала за нея Бог. Женски Бог – понеже жената царствува само в тъмнината, извършвайки истинско чудо, събуждайки в душата на жестокия деспот доброта, нежност, ум, справедливост, простота и възхищение. На третата нощ Хорем остана в султанската спалня до сутринта, но не видя как спи султанът, защото заспа сама, а той я гледаше, молеше се на Аллах и плачеше без сълзи над своята самота, от която го спасяваше тази чудна девойка. Питаше се, какво е животът? Дали сянката на птицата над морската вълна, правечният прах на зодиака над безкрая на пустините или неминуемите странствования към смърта? Хорем се събуди и лежеше тихо, като се вслушваше кога ще възкръсне душата й. Жадуваше, надяваше се и изгаряше от нетърпение искаше плод в себе си, страстно го желаеше. Но не както ябълката за връза, не както калината червените гроздове изпод белия цвят и леската лешника, а горчив и омразен. Нека прорасте като къклица в пшеницата, като плевел в житото, като отровна гъба сред горските дебри. Горчивият султански плод в дебрите на нейното тяло. И тогава тя ще се възвиси над всички и над всичко. Няма такова намерение, което тя да не е постигнала. Робите, макар и да са по-низко от тираните, стоят на собствените си нозе, а тираните на глинени. Трябва да победи този мъж, ще го победи каквото и да стане. На човека не му е достатъчно само да живее. За да живее, му е нужно отечество, свобода и песен. От всичко и беше останала само песента от нейната мила майка, с песента се беше утвърдила в този жесток свят с песен трябваше и да го надвие. А в това време настъпиха дни на сълзи. Харемът не можеше да прости на хорем нейното неочаквано, безпричинно издигане над всички. Твърде много бяха и онези две султански кърпи, които русинката получи по някакъв магиоснически тайнствен начин от ръцете на падишаха, след като само два пъти се беше явила пред светлите очи на повелителя на всички земи и води. Но на тази дъщеря на сатаната и се видя малко и това. Тя омагиоса през светлия султан, омая е го с зла магия, така че той не искаше да вижда и да чува друга, освен тази хорем. Само нея, единствено, всяка нощ. И вече колко нощи подред. И не можеше да се откъсне от своята рубиня до сутринта. Понякога нареждаше да я доведат дори през деня, което още не беше виждано и чувано. Магия, магия! Никой не беше видял това, малката украинка не беше заловена на местопрестъплението и доказателства, като че ли не съществуваха, но нали султанът беше омагиосан, значи имаше магия. Харемът клокочеше подмолно и застрашително, очакваше наказание и жадуваше за наказание, изгаряше от нетърпение и се очудваше на търпеливостта на Валиде Ханам, и заслепението на Махидевран, която след смъртта на своите три деца беше толкова потресена, че не забелязваше дори надвисналата над нея самата гибел. Спокойствие запазваше може би само Валидаханам. Разтревожена от смъртта на двамата султански сина, тя можеше да очаква, че всеки момент черната смърт ще вземе и последния от Сюлеймановите синове, Мустафа. За това трябваше незабавно да се погрижи тронът на османовци да не остане без приемник. Прие веста за неочакваното сближаване на султана с малката украинка с задоволство и тайна радост. Дори и да не е истина, че това момиче е от кралски происход, то все едно не прилича на никоя и е достойно да заеме мястото до Махидевран, тази двукратно обезумяла султанска любимка. Отначало от власт, сега от мъка. Но всичко това вали деханам, таеше дълбоко в душата си а пред Харема показваше загриженост от това, което ставаше в султанските покои и намекваше, че само изчаква подходящ момент, за да прояви срещу тези двете своята сила. Един ден против тях е свидетелства техните собствени езици, техните ръце и нозе за онова, което са извършили, и когато почувства, че вече е време да се намеси, повика при себе си Махидевран, навика я за безкрайните сълзи отвори очите за заплашващата е опасност, разпали в черкеската дива ярост и не взе да я спира, когато тя започна да крещи, че ще намери Георката дори и под султанските зелени завивки и ще я удуши ейстия си ръце, без да иска чиято и да е помощ, без да пита за ничие позволение и без да се бои от някакъв грях. Побесняла и разярена дебелата черкеска полетяна там, където трябваше да се намира нейната подла съперница, не започна да разпитва, нито да се уверява. И така всичко и беше станало ясно като бял ден. И новото, просторно жилище на Хорем, и слугините край нея, и разкошната подредба, едва ли не като у нея самата, главната султанска жена. Какво коварство, какъв позор и какво злодейство! С цялата тежест на охраненото си тяло Махидевран удари смаяната Хорем, впи острите си ногти в нейното лице, Вкопчи се в косите й. Изменнице, люто викаше Махидевран, месо, продадено на пазара. Ти ли ще се сравняваш с мен? Хореми обличаха, за да я водят при султана. Четириокия трябваше да дойде всеки момент да я вземе, трябваше да се яви своевременно, за да я защити и да не допусне това унижение, което беше по същество унижение и за самия султан. Но главният евнух предвидливо се беше забавил някъде, или се беше скрил. Слугините се пръснаха и нито една не се притече на помощ на хорем, те бяха тук само очи и свидетели на отмъстителния харем, искаха първи да видят унижението на онази, която беше посегнала на най-високото, да засвидетелстват нейния позор и да видят сълзите й. Хорем едва се измъкна от яките ръце на отмъстителната черкеска. Скърва ви, дръскотини, и с отскубнати цели кичури от прекрасните и преди миг коси, тя отскочи от махидевран, като се готвеше за отпор, за защита и всичко най-лошо. Сълзи ли? Сълзите си няма да покаже тук никога и никому. Викли? И викай няма да чуят, да оглушаят всички дано. Беше безпомощна, обречена и изоставена като нанизана перла. Но сега вече знаеше, че и тя като перлата запазва в себе си красотата и привлекателността. Беше уверена в своята привлекателност и сила. И не за тези жени, не за харема, а за онзи връх, към който се стремят тук всички, а да го достигне не е съдено никому, освен нея. Главният евнух знаеше добре, че прекаленото изчакване може да доведе до нещо непоправимо и се яви в стаята на Хорем точно на време, за да я спаси от нов, още по-неистов пристъп на разярената, побесняла като тигрица Махидевран. Башка дъната беше измъкната на сила от стаята от четирима евнуси, които четири окия сякаш изсипа от широките ръкави на сърмения си халат. Тъй неочаквано те се появиха зад него. А на Хорем напомни, сякаш без да забелязва състоянието и че е време да върви при султана. Няма да отида, късо отсече хорем, не толкова заради главния евнух, колкото заради слугините, които не си отиваха и чакаха с надежда, че ще се случи още нещо, което да разкажат на изгарящия от нетърпение харем. Какво каза? Попита главният евнух, за когото хорем си беше все още рубиня, макар и от известно време любимка на султана. Как посмят да ми кажеш такова нещо? Няма да отида, изкръщя хорем и дори тропна с крак – Иди и кажи на султана, че не съм достойна да застана пред него, тъй като съм обикновенно продадено месо, а не човек. Освен това, лицето ми е така изподраскано и косата ми е така оскубана, че не смея да се покажа пред очите на негово величество. По лицето на четириокия не трепна нито една жилка. Когато човек сам си купае гроба, какво ти остава? Да го бутнеш там и толкова а нямаше никакво съмнение, че Хорем сама се закопаваше жива. За първи път в османските хареми Рубини отказваше да се подчини на зова на падишаха, пък на всичкото отгоре изричаше и такива оскърбителни и високомерни думи, като се хвалише с робството си и го изтъкваше като най-голяма добродетел едва ли можеше да има по-голямо тържество за целия харем от това ужасяващо падение на временната любимка, която беше омаяла султана с черни магии и главният е внух, като верен слуга на вратата на блаженството и най- Необходима принадлежност на Харема се завтече към покоите на Падишаха, за да донесе оттам повеля за края на разбунтувалата се Рубиня и възвеличаване на всички онези, които чакаха този край. Валиде Ханам, Махидевран, султанските сестри и целия харем до последните носачи на вода и чистачите на буклук. Обаче магията продължаваше да действа непредвидено и зловещо. Султанът и слуша мълчаливо главния евнух. Разпита го наистина ли хорем е пострадала толкова силно и каза «Иди при нея и я помоли да дойде». А когато смаяният от тези думи главен евнух – Вместо да изтича и веднага да изпълни високата повеля, зяпна сякаш искаше да каже нещо, султанът повтори. Иди и кажи, че аз я моля да дойде. Казаното два пъти не се нуждае от потвърждение. Главният евнух се затътри на там, откъдето беше излязал с такова преждевременно тържествуване. Беше твърде опитен хремен слуга, за да не схване, че сега отива не при Рубиня, а при повелителка, макар и необявена, още пред всички. Но за него беше ясно вече и добре, че пръв го узнава, Та да повече няма да сбърка с поведението си за нищо на света. Беше самата учтивост пред хорем, кланяше и се като на султанка, молеше я и от името на падишаха, и от свое име. Тя се поуправи малко и тръгна за покоите на Сюлейман. Вървеше с сухи очи, решителна и изпълнена с ненавист към всичко наоколо, а пред самата спалня на султана се пречупи. Душата й се сви и от очите й бликнаха обилни сълзи. Майчице мила, какво правят те с мене? Върни ме в детството, върни ме при твоите песни и приказки, при твоя скъп глас, пусни ме да се разкая, пусни ме поне в смърта. Искаше да се върне в детството, а беше още почти дете пред султана се яви цялата в сълзи, окървавена и унизена. Сюлейман, забравяйки за главния евнух, се хвърли към хорем, целуваше нейните сълзи и рани, гладеше я по косите, питаше кой е посмял да вдигне ръка срещу нея, кой е този престъпник, нека каже, само да назове името му. През хълцане тя назова името на Махидевран и султанът кратко кимна на главния евнух – да я доведе. Не молеше, не предаваше да дойде, не изхъби дори и дума за своята фаворитка и султанка, за майката на своите деца, за онази, която му беше дала наследник. Жестоко кимване и толкос. Главният евнух се втурна забързан в новия си поход. Беше възкачил вече едната на върха, сега трябваше да смъкне другата долу. Малко се страхуваше от побеснялата черкеска, Бойше се да не вземе да капризничи и да не иска да дойде при своя повелител, но Махидевран само това и чакаше. Кога ще се яви пред очите на Сюлейман? Обита от скръп поради смъртта на своите деца и от несправедливостта на султана към нея, Махидевран се яви пред Сюлейман разгневена, но горда, че не е била продадена някога в харема му, а е докарана от братята си като дар за бъдещия приемник на престола – в знак на преданост към османовци завоювали видимия свят. Не здържаше яроста си, от гърлото и заедно с турските думи излизаше див черкески вик. Султанът кратко попита действително ли е допуснала насилие над беззащитната Хорем. Черкеската се разсмя гърлено и извика, че Хорем още не е получила всичко, което заслужава, понеже тя... Махидевран е башка дъна и само тя може да бъде първа на услугите на Негово Величество. А всички жени, и преди всичко рубините, трябва да отстъпват пред нея и да я смятат за своя господарка. Сюлиман вторачено гледаше онази, която наричаше пролет на роза и повелителка на живота, която съвсем доскоро поставяше над всички, без която не можеше да диша. Гледаше и не виждаше идола, пред който се прекланяше. Пред него стоеше тъпата, надута, охранена черкеска, цялата окичена с капоценни дрънкулки, които щедро и беше дарявал за всяка целувка, за всяко повдигане на веждите, а до нея пълната с живот и изкрящ ум девойка. В харема тя беше сякаш предизвикателство за всички онези пищни, невероятно красиви удалиски, като че ли с най-обикновено лице, с детско леко, вирнато носле, цялата толкова мъничка, че би се побрала на дланта на своя безмилостен пазач. Главния е внух, но мъжествена, дръска, изпълнена с необяснимо очарование и невероятен ум. Сюлейман прекрасно знаеше какво представляват дебрите на харема. Там всичко е несигурно, нетрайно, тревожно и наплашено и всички сякаш са раздвоени. Едни се подчиняват на съдбата и плуват на този проклет кораб на тежко, безсмислено съществувание, което ги води към старост и смърт, а други започват ожесточена борба за султанското ложе, без да се замислят какво може да им донесе това ложе. А тази девойка не се присъедини нито към едните, нито към другите – и дори на ум не идваше, че случайно завоюваното султанско ложе ще й донесе нещо съвсем непредвидено – власт, каквато никой не е сънувал. Каква изненада е за него и каква радост в същото време – да срещне в харема, сред тази потъпка на плът за удоволствие, сред затъпелите наложници и наплашените пособия за развлечения и наслади едно мислещо същество – човек – който да ти бъде равен по упорство на ума и жаждата за знания, а по воля и характер да те надминава, понеже зад тебе, освен происхода ти, няма нищо друго, а тя се е измъкнала от небитието, от робството и безнадежното унижение на самия връх, само благодарение на собствените си сили, на душевната надареност, на мъжеството и вярата в своето предназначение на земята. Всичко това Сулейман го чувстваше, макар и да не можеше до край да го проумее. Ай, не се мъчеше. Знаеше само едно. Не иска да види повече никога и никъде тази черкеска. В паметта му изплуваха думите. А онези, от чието непокорство се боите, ги отделяйте и наказвайте. Махни се, тъмна жено, каза той тихо, но твърдо. А когато Махидевран се спусна гневно към него, той повтори вече с нетърпение в гласа: Махни се!. Железните ръце на главния евнух моментално измъкнаха черкеската от спалнята. А двамата останаха сами, погледнаха се един друг в очите и навярно и двамата едновременно разбраха. Завинаги са заедно, до край, неразделно. Сюлейман уморено се зарадва на това откритие, а Хорем се изплаши с ужас почувства, че ненавистта и се беше изпарила, беше изчезнала някъде, а на нейно място се появяваха изкушения и демони завладяваха душата й неумолимо и навеки. Нима това искаше, нима към това се стремеше. Искаше само да успокои, да приспи вампира, а после да го удари, да го победи и надмине. За да отмъсти за всичко за милата си майка и за баща си, за Рогатин и за цялата своя земя, която тези пришълци, тези грабители и ловци на хора се стремяха да оковат в железен нашиник, като онези нещастни девойки, които плаваха с нея през морето и бяха продадени на робския търк в Стамбул във вечна рубия. И макар самата тя да не беше изпитала нашиника, все едно усещаше жестокото му желязо върху своята нежна шия. Той я заплашваше постоянно, надвисваше над нея цял живот като вечно проклятие. Дали само заради това, че се беше родила на такава щедра и богата земя, която се беше оказала на кръстопътя на племената и цялата история. Трябваше да разгаря в себе си омраза към този повелител на всички грабители, да я отглежда упорито и старателно, тя го правеше без външна принуда, без чиято и да е помощ, и вече трябваше да откъсне плодовете й, когато неочаквано се прекърши. И с ужас почувствал себе си вече не омраза към този висок тъжен човек, който приличаше на викария Скарбски от Рогатин, а страшно е дори да се каже нещо като начало на благосклонност или, може би, и любов. Вятърът на горчивите спомени и досега я отнасяше в родината, а любовта вече я отклоняваше като младо дръвче назад. Отдавна вече беше престанала да бъде Настася, беше станала хорем. И сега остана сама с този човек, сама в целия свят. Пристъпи към Сюлейман и той протегна към нея ръце. Падна на гърдите му и цялата се разтърси от ридания. Нека сянката ти падне върху мен. Пада върху цялата земя, нека падне и върху мен. Ето кога се извърши изоставането на душата и от нейния триединен християнски бог. Тък му тук, където беше грешила, трябваше да приеме чуждата вяра. Толкова леко. Трябваше само да вдигне десния си показалец, пръста на изповеданието. Добродетел на блудница. В душата й постепенно се промъкваха порок след порок, страст след страст а тя дори не забелязваше. Потапяше се в плътския живот, докато не потъне в него. Ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Каква измама? А образът на милата и майка, скъпият образ, избледняваше и едва проблясваше през отдалечеността на времето, безизразен и горчив, като самотните нощни ридания. И само дълбоко в душата и печално звучеше останалата пак от майка и песен – Ох, кладенецо дълбок, боя се да не падна. Залюбих неверник, ох, сега пропаднах. Сто. Дребна сребърна турска монета. Бележка на преводача. Островът. И какво сега? Дяволите вече се вселиха в нея и около нея гъмжеше от тях. Наистина напоследък мируваха, но все едно знаеше. Сега е в ръцете им, и за нея няма спасение. Отиваше при султана всяка нощ, умираше и се раждаше в неговите обятия, а той по всичко личеше, виждаше живота само в нейните очи, в нейното лице, в нейното плахо съблазнително тяло и се очудваше сега безкрайно, защо така дълго не е могъл да отгадне причината на душевната си мъка, а още повече се очудваше как и могло отначало да му се стори некрасиво това единствено на света личице с прекрасното, опорито вирнато носле, с очи, които му светеха като звезди в най-непрогледната мас с чудно сияние, от което би просветнала дори и най-мрачната душа. Наистина красотата е в очите на онзи, който обича. Султанът отново ставаше султан. Свикваше дивана, съветваше се с везирите и изпълнявайки задължителния ритуал, се показваше два пъти в седмицата на придворните и посланиците. Всеки петък се молеше в джамията Света София. Сеги Стоги си яздеше до Атмейдан да стреля с стрели, вглеждаше се в новите строежи в Стамбул, даряваше велможите с златоткани кафтани и земи, наказваше и помилваше и отново, и отново се връщаше при своята хорем, без която не можеше да диша, връщаше се в нощите на нейния глас, нейните песни нейния смях и нейното тяло, каквото светът още не познаваше. Всеки път ново, непознато, необяснимо и страшно в своята съблазнителност и неизчерпаемост, това тяло лишаваше султана от воля, в него всичко тръпнеше само при едно докосване до хорем и той с ужас си мислеше, че сутринта трябва да изостави това момиче жена заради друга една жена, властна и немилосърдна. Държавата – а в същото време това беличко момиче ще бъде оставено на преследването, удумваето и клеветите на безжалостния, завистлив харем. Пред очите му непрекъснато беше едно и също. Валидеха нам стимните властни устни, злите султански сестри, хищната махидевран, мързеливите одалиски, дебелите коварни евнуси, мълчаливият главен евнух, безнадежно раздвоен между султана и неговата майка, а сред всичко това, тя, хорем, с момчешката фигурка, в която няма като че ли нищо женско, само разкошните коси и твърдите полукълба на гърдите. Валидеханам също виждаше тези гърди и също знаеше, че между тях може добре да легне главата на нейния царствен син и се боеше от това, тъй като се беше убедила вече, че рубинята от Украина е най-опасната съперница не само на всички удалиски, не само на глупавата Махидевран, с нейното добре охранено, сладко като халва тяло, а дори и на нея, недостижимата в своето величие и власт повелителка на Харема и на своя единствен син. Когато султанът, след като се върна от големия поход, печален и мрачен въпреки блестящата победа, го удари на разврат, за да прогони мъката, Валидеханам се радваше я този тъмен проблясък на мъжественост у Сюлейман. Когато се увлече по малката украинка Роксоланка, повелителката на Харема, дори тайно помагаше за това увлечение, надявайки се може би и на попълване на дървото на османовци, понеже децата на Махидевран се оказаха недълготрайни и още не се знаеше дълго ли ще изкара единственият останал жив нейн син и наследник на трона Мустафа. Пък и не биваше могъщият род на османовци да остава застрашен, като има само един наследник. Валидеханам знаеше това от собствения си горчив опит. Нали 26 години не знаеше спокойна минута, пазейки живота на своя син, комуто бащата не се умя. Не можа или не поиска да даде нито един брат. Валидеханам вярваше в духа и силата на степите, на края на които се беше родила самата тя, готова беше да приветствува раждането на син от тази Роксоланка. скланеше да я направи и комаха т.е. втора жена на султана, но никога първа башка дъна, на мястото на Махидевран. Понеже Махидевран беше само едно тяло, тъпо и глупаво, което можеш да тласнеш лесно, на където си искаш, а хорем е разум, непокорен, своеволен като онези безбрежни степи, с които ето вече колко време безнадежно се бие воинственият народ на самата Хавса. Още когато нямаше нищо, когато Хорем беше безкрайно далеч от царственото внимание на Сюлейман, Валиде Ханъм, подсъзнателно чувствайки заплахата, която се криеше в малката украинка, незабележимо, но опорито ръководеше нейното възпитание. Според установения от край време обичай, обитателките на Харема ги събираха за цял ден на куп, та да са всички пред очите и да нямат възможност да получат така желаното осамотение – понеже насаме току че намислили нещо греховно, та да понякога е и лошо. А така, празно главие, мързъл, прияждане, перчене и показване на телесните прелести и в същото време ревниво следене и взаимно дебнене, подхранвано от неизчерпаемите източници на зависта, този най-страшен човешки порок. Хорем, като че ли подчинявайки се на въведения ред, охотно пееше и се смееше сред шумната тълпа на удалиските, и в същото време все гледаше да се откъсне от тях, когато и умръзваха с празнотата си, извоюваше си всяка свободна минутка, използвайки я за обогатяване на своя ум. Другите се тъпчеха с ядене, спяха, мислеха само за скъпоценности, премени и украшения и веднага се залавяха за всичко, с което можеха да направят телата си по-съблазнителни, а тази с почти момчешкото тяло, с дъха на дивите степи в чудните златни коси, се грижеше само за ума си, изграждаше го като мост, по който може да се премине и най-широката река, като небесен свод, под който гласът лети до ушите на самия Аллах. За Харема такава рубиня беше опасна. Затова Вали Деханам прикрепи към Хорем една стара мъдра туркиня, която да научи малката украинка на просторечен турски язик, на груби песни и на всичко нова, което беше така далечно и едва ли не противно на Султан Сюлейман, възпитан в духа на изисканата персийска поезия и арабското мъдрословие. Вали Деханам отнапред се досещаше как тези простонародни песнички, предадени на хорема от добрата уста ще подразнят и слух на повелителя, който още от детството си пишеше Назире, подражания. На блестящите касиди, 101 газели на Ахмет Паша, Великият поет, са умял да стане любимец на двама могъщи султани – на Мехмет, завоевателя, и на Баязит, справедливия. Но всичките и хитрости не доведоха до нищо. Малката Роксоланка плени султана неизвестно с какво. Една нощ и дори десет нощи са султана. В това още нямаше нищо застрашително. Всички очакваха края – и Вали Деханам вярваше, че все пак малката рубиня ще омръзне на Сюлиман с нейните песнички, еднакво варварски и на нейния неразбираем език и на просторщния турски. Вали Деханам твърдо вярваше още, че постната плът на неопитната в любовните развлечения украинка няма да достави наслада на султана и той неминуемо ще се върне към своята сладка Махидевран или към другите пишни удалиски. Нали и най-дълбокият кладенец се изчерпва. Не се ли изчерпа и нейното собствено тяло така, че Султан Селим завинаги се отчужди от нея веднага след като тя му подари сини дъщеря? Така разсъждаваше мъдрата Валиде Ханъм, като наблюдаваше спокойно временното увлечение на своя син по малката украинка. Но нейната мъдрост претърпя страшен и непредвиден удар. Спокойствието изчезна като дим от степен огън нейният велик син с чувствителната душа, с ненадминатата мъдрост, с непреклонната воля беше сломен като тънка тръстика от буря, беше победен от коварство, което превъзхождаше всяка мъдрост, беше хвърлен в унижението на долна страст, която не щадил мъжа нито неговата изисканост, нито блясъка, нито обичайната порядъчност. Малката хорем се извисяваше над харема, над валидеханам, над самия султан, на цялата империя и никой още не разбираше това, освен мъдрата Валидеханам, никой не можеше да помогне и да отвори очите на султана, да му покаже опасността и да го посъветва как да се спаси. Валидеханам повика Махидевран, която не беше на себе си от мъка след смъртта на трите си деца, и спокойно изобщи какво става в Харема. С това тя още повече ускори неизбежната победа на Хорем. Падането на Махидевран беше ужасяващо. Султанът забрави за любовта си към нея, забрави за децата, които тя му даряваше с такава щедрост. Не искаше да си спомня, че тя е султанка, майка на малкия шехзаде Мустафа, единствения наследник на неговия престол. Той прогони Махидевран от очите си като най-презряна рубиня, не искаше да я вижда не само в спалнята си, но и в Харема, та дори и в Стамбул. Махидевран беше откъсната от сина, откарана на остров Мармара в мраморно море, в стария летен сарай, заточена завинаги и обречена на самота. А нейните покои, най-големите в Харема, с три прозореца, с мраморен водоскок по средата, с скъпи килими, бяха дадени на малката Хорем, без да се иска нито съгласието, нито съветът на Валидеханам а освен това на Хорем предадоха и всички предишни прислужници на Махидевран, като че ли тази Роксоланка с нейното безполезно тяло беше станала вече султанка и беше дала нов подраст на всемогъщия род на падишаха. Валидехана мискаше да се добере до султана. Той не я приемаше. Тя измъчваше с отчаянието си скъпия на думи главен е внух, а черният е внух спокойно ломотеше – не бива да се пъха пръст в колелото на съдбата, Хорем все пак оставаше във властта на Валиде Ханам. Нощите принадлежаха на султана, дните – на повелителката на Харема. Тя викаше Хорем в своите покои, седеше, потънала в скъпи кожи върху белите килими, опитваше се да узнае с какви чалами малката украинка е завладяла нейния син, а момичето безгрижно се смееше – какви чалами? Кой го е завладял? Какво приказвате, Ваше Величество? Вали Деханам я държеше при себе си с часове, гощаваше я с сладки неща, поръчваше да донесат книги, за да четат заедно с Хорем, искаше да проникне, ако не в душата, поне в частица от това чуждо тяло. Какво харесва? Какво обича? Топло? Галевно докосване? Красиво облекло? Бои ли се от студ? Свива ли се от вятър? Трепва ли от вик? или скърцане на врата и рева на дивите зверове в подземията на сарая. А Хорем, като се смееше и се бранеше от натрапничеството на Валиде изпречваше пред себе си непробивната завеса на безгрижието, избавеше се от любопитството на Хавса с песни и песнички, беше неуловима като дух, непристъпна като скалист остров сред разбунтувало се море. Като че ли тази 16-годишна девойка Отдавна беше открила мъдростта на човешката непристъпност, благодарение на която всеки може да живее на света, запазвайки собствената си личност. Ние съществуваме до тогава, докато приобщавайки се към всичко, което ни обкръжава. В същото време сме отделени от него с обвивката на своето тяло, със своя дух и неповторимостта си. В това момиче, неудържимият смях криеше горчиво презрение към всичко. Ах, ако можеше да види това нейният заслепен син. Въздъхвайки незабележимо, Валиде Ханам пускаше хорем «Върви, върви, момиче!» Приготви се както подобава за нощта. Денят принадлежи на мъжете. А на жените принадлежи нощта. Помни това, хорем си отиваше от Валиде Ханам, за да се скрие в разкошното си жилище и да се наплаче до насита преди настъпването на нощта. Плачеше така, че никой да не я види, да не й почервенеят очите и дори сълзите й да не бликат от очите. О, проклета земя, където не ти дават дори да си поплачеш човешки. Везде същите очи ще я забележат, ще я съгледат, ще донесат на султана и той ще я прогони от себе си, защото за отеха тя му е нужна смееща се, а не разплакана, скръпта и мъката той оставяше зад прага на спалнята – а тук искаше да има само радостно безгрижие и онова веселие на духа, което възнася дори и най-обикновените хора до висотата на безсмъртните богове. А в хорем, зад привидната безгрижност, мъката бушуваше все посилно, макар че душата й, почти умряла по робските пазарища, постепенно се съживяваше, прогонвайки от себе си призрака на смъртта. и се връщаше към живота, към онзи истински и голям живот – в който на човека са му нужни отечество, свобода и песни. Като загуби отечеството си, можеше ли да го замени дори с тази необхватна империя, простряла се върху цели три материка? Отнеха и свободата, ще може ли могъщият султан да й върне този божий дар? С нея оставаше само песента, в нея беше спасението и песента и стана оръжие и средство за избавление, стъпала за спасение по онази стълба, която съединява земята и небето, волята и неволята, битието и небитието. Съществуваше също и плътта, но за нея хорем не мислеше и не се грижеше, като че ли дори не забелязваше тялото си и неговото унижение. Защото колкото повече беше унижавана нейната плът, толкова по-нависоко се стремеше и се извисяваше нейният дух. Жената умее да се разделя на дух и плът, това е нейното предимство пред мъжа и всичко живо. Нощите минаваха една след друга. Влажният вятър от дърданелите от голите брегове на Азия се сменяше с северен вятър, който очистваше въздуха на Стамбул, прогонваше смъртта от нечистотиите и застоялата вода край пристанищата. Сивите гъски крещяха в високите тъмни небеса, като нестихващата болка и отчаянието на хорем. Тя искаше ден, а трябваше да живее само нощем, надявайки се на освобождение от унижението, потиснатостта и безполезността. Беше от хората, които цял живот вървят след слънчевия лъч, по белия ден и по белия свят, и може би те са повече на Земята. Но има и такива, които вървят по тясна лунна пътечка, сред мрак. Тама и тайнства, омагиосани от сребристото сияние, владени от небесния блясък, този блясък е в очите им, а в душите им е тама и мрак. Султанът беше от тези хора и тя стана негова жертва. Колко години през детството бе слушала със сълзи на вълнение в очите бащината проповед в църквата Свети Дух, с каква наслада плачеше някога при думите на евангелиста Матей. А аз ви казвам, обичайте вашите врагове, благославяйте проклинащите ви, благотворете ненавиждащите ви и се молете за тези, които ви обиждат и гонят, и ето тя обикна своя враг. Непосилната мъка и безнадежността прекършват за винаги едни, а за други неочаквано стават път към висините на духа. Когато Хорем се убеди, че хората и Бог са я изоставили, че светът я хвърля на произвола на съдбата и тя е предоставена само на собствените си сили, Неочаквано за нея самата у нея се разкриха такива непознати възможности на ума и такава твърдост на духа, че дори сама се изплаши. Може би с това оплаши и своите харемни пазачи, и самата валидеха нам, но за това пък очуди и възхити султана така, че той не можеше да престане да съзерцава тази удивителна девойка, в която се криеха толкова изненади, толкова богати знания и дарби. През тези два месеца на влажната стамбулска зима, двата месеца, през които бяха неразделни, Хорем беше още и ученичка на султана. С безкрайна настойчивост Сюлейман отучваше Хорем от грубите песнички, като я въвеждаше грижливо в храма на истински възвишената поезия, където владееше дух на изтънченост, където от простонародния груп турски език беше останал само един спомагателен глагол – за това пък господствуваха персийски и арабски думи, където, ако знаеш скрития поетичен ключ, цели строфи на газелите можеха да се четат последователно тупо персийски, тупо арабски, тупо турски. Той четеше газели на Ахмед Паша и Иса Неджати, четеше и знаменитата Мюреба на Иса Месихи и тя мигновено схващаше не само смисъла, но и тънкостите на поезията. Паметай беше силна като глициния, Хорем можеше да повтаря цели газели след Сюлейман, а случваше се след няколко дена, когато той вече беше забравил какво е чел, тя изведнъж да си спомни от Ахмет паша Ела, но да не попаднеш в шатера на съперника, защото знаеш, нали, че там, където има куче, и ангел не може да мине, приятелю мой. Или пък мило приначаваше стиховете на Джеля Ледин Руми. Ако си спомням за някого, то само за теб. Ако разтварям уста, то само за да разкажа за теб. Ако ми е добре, то причината си само ти. Ако поискам да изхитрувам, то какво да се прави и на това ме научи ти. Малката георка, която опорито не сваляше от шията си кръстчето, се осмели дори да започне богословски спор със своя повелител. Ваше величество наслаждава слуха ми с прекрасна поезия, казваше тя, и още Ваше Величество, разказва на своята рубиня, колко великодушни са били султаните към поетите, милвайки и щедро обсипвайки с награди дори най-лекомислените от тях. И за какво толкова? За думи, само за думи. А между другото, самият пророк е ненавиждал поетите, за което е казано в Корана. Те изливат онова, което са дочули, но повечето от тях са лъжци. И подир поетите вървят заблудените. Не виждаш ли, че те бродят по всички долини и че говорят онова, което не вършат? Как да се свърже това и може ли въобще да се свърже? Ох, малка Георко! Снисходително въздишаше султанат, галейкия по бузата. Ти още не познаваш Хадиса 102, който предава думите на пророка? Защо ли у нези, които защитават Алаховия пратеник с оръжие в ръка, да не го защитават и със своето слово. Пророкът е нареждал на своите ансари 103 да убиват всеки от поетите, които усмиват неговото учение, но се отнасял милостиво към онези, които го прославили и дори към онези, които са писали оскърбителни думи и после се разкаивали. Такава е историята на поета Каба Ибн Зухир, който заслужил смърт за едно свое жлъчно стихотворение против пророка и дори бил ранен в стълкновение с правоверните, но по-късно светлината на Исляма се проляла и над него. Той създал голяма поема в чест на пророка, явил се на утринната молитва в Мединската джамия и там започнал да чете пред пратеника своето произведение и когато стигнал до думите. Пратеникът е ослепителен меч от индийска стомана, оголен от самия Аллах. Трогнатият Мохамед наметнал на раменете на поета собственото си на метало, след което тази поема така и била наречена на металото. И в тази поема има думи, написани сякаш за тебе, хорем. Чуй! Когато тя се усмихва, показват се влажните и от слюна предни зъбчета, сякаш тя е извор на сладко вино, до което ти се иска дваж да се докоснеш, вино смесено с чиста студена вода, взета от криволичещия в долината поток – над който летят северни ветрове. Аз ще ти кажа. О, моя госпожо, измъчи ме ти мене. Тя отговори. О, Боже, тогава мъчи ме и ти мене. След два месеца Хорем боязливо каза на султана, че очаква дете. Вълнението му беше толкова голямо, че той неочаквано дори за себе си започна да й декламира в стихове от древните поети Джеляледин Руми и Юнус Емре и цялата нощ премина в блаженство – и радост. Вспотеено звучене на тайнствени слова за сливането на човешките души в една възвишена същност. В щастлив миг седяхме с Тебе. Ти и аз, две форми и две лица. С една душа. Ти и аз. Полусянката на дърветата и песните на птиците ни даряваха с безсмъртие. Нас двамата, когато слизахме в градината безмълвна, Ти и аз изгряват на небето звездите да ни видят възхитени, да им се явим като прекрасен месец, ти и аз. Нас двамата вече ни няма, в екстаз в този миг сме се слели на тълпата суеверна и зла ненавистни, ти и аз. През тази нощ султанът искаше да бъде особено великодушен. Може би съжаляваше, че е късна нощ, че не може веднага да прояви цялото си великодушие към хорем, и е принуден да чака утрото, за да съобщи на Валидеханам, главния Евнух и целия Харем, на целия Стамбул и целия свят, колко му е скъпа тази малка девойка, от която сега чака син и наследник, и която ще направи султанка, царица на своята душа и царица на всички души в неговата империя. Ала до утрото беше още далече, до сина, още по-далече. Затова трябваше да се задоволи само с думи и той ги лееше щедро от неизчерпаемите извори на своята памет, с която за сега не можеше да се състезава дори силната като глициния памет на хорем. Все едно ела, все едно бъди такава каквато си, ако искаш. Бъди неверница, огнепоклонница, идолопоклонница, ако искаш. Бъди хиляда пъти разкаяла се, ако искаш. Бъди сто пъти нарушителка на разкаянието, тези врата не са врата на безнадежност. Каквато си, такава и ела, и вече когато Хорем заспа, той шепнеше над нея, като приспив на песен, стих от се Мре, твърде простия за султаните поет, но толкова подходящ за дадения момент. И ще застанем с тебе двама на един и същи път, ела, о сърце, да идем при приятеля. И ще станем с тебе двама хора с една съдба, ела, о сърце, да идем при приятеля. Не ще се разделиме с тебе, Ела, о сърце, да идем при приятеля. Спящата хорем му се струваше безсмъртна. Плахо се докосваше до копринените й гърди и усещаше безсмъртието й. Тя спеше като лодка върху тихи води, пълна с живот, огън и скрито движение. Като змиите тя никога не се изпотяваше, от нея лъхаше сух огън, дори и когато беше спяща. Той изгаряше Сюлейман, Превръщаше го в въглени пепел. Най-сетне той намери жена, която го убеди, че на света съществува нещо по-важно, по-ценно и по-високо от неговата недостижимост. Какво точно? Тя самата. Само тя. Беше за него отоляване на жаждата, забрава и възкресение, даваше му освобождаване от всичко, прилично на сладка смърт. Тогава той забравяше дори себе си, Освобождаваше се от себе си и знаеше само едно. Без тази жена не може да живее, без любовта си към нея, без нейната любов, светът ще загуби цялата си прелест, всичките си краски и най-страшното, ще загуби бъдещето си. Понеже любовта е като изкуството, обхваща и онова, което реално съществува, и онова, което трябва някога да настъпи. Кому да разкажеш за тези неща? Хорем го знаеше и без друго, а никой повече няма да те разбере. Няма с кого да го споделиш. Може би само си Брахим, с когото отдавна не беше се осамотявал, понеже бе увлечен по хорем, а не го бе оставил на насладите с младата му жена. Сякаш за да даде възможност на хорем напълно да почувства високото щастие да носи в себе си султанското семе, Сюлейман заповяда в харема никой да не я безпокои, дари и отдих и уединение за няколко дни и нощи, а сам се отдаде с усърдие, което можеше да изглежда прекомерно на държавните работи. После, като възобнови стария обичай, се затвори в покоите на Мехмет завоевателя със своя любимец Ибрахим. Такива продължителни разлъки при тях не бяха чести и новата среща всеки път се поливаше щедро с вино. А щом спиеха първите чаши, те изпълняваха на два гласа религиозен химн, като дервиши от ордена Руфай. Така беше и този път. Сюлейман, дяволито поглеждайки Ибрахим над златната чаша, започна с това, което в играта принадлежеше нему. Погледът ми зърна и обикна красавец араб. Ох! Ох! Макар и да е араб, много е изискан, мигновено отговори Ибрахим. Сюлейман остави чашата и притисна ръце до сърцето. Казах му, Момко Шамун, да не си ти от Дамаск. Ох. Ох. Ибрахим, като се усмихваше, бавно поклати глава. Не. Не. Не съм аз от Дамаск, а от Халеп. Ох. Ох. Единият пита, другият отговаря задълженията са отдавна и твърдо разпределени, а след възкачването на Сюлейман на престола, разпределението се затвърди още повече. Всъщност Ибрахим в положението си на Сюлейманов любимец и довереник беше благодарен на обстоятелството, че никога не даваше воля на вродената си наглост, умееше да се сдържа и при това го правеше незабелязано, като отстъпваше винаги първото място на своя повелител – и му внушаваше по всякакъв начин, мисълта, че са равни сякаш във всичко, и никой от тях в тези нощни беседи не взема връх. След песничката на дервишите биха могли да кажат нещо от неприличните поеми на Джафар Челеби или от пианските стихове на Иляс Ревани, но пръв трябваше да започне султанът, или пък ако не започваше, поне с намек да покаже на Ибрахим какво очаква от него. Ти ме забрави, сукор произнесе Сулейман. По-скоро бих забравил собственото си име, Ваше Величество. Плесна с ръце Ибрахим, искрено обиден от такъв упрек. Нима може да се сравни скучният султан с сладката кисая. Присви очи Сюлейман, потиквайки Ибрахим към простодушна игривост, в която намираше одих от постоянното напрежение на властта. Ибрахим узна един от първите в двора за неочакваното увлечение на султана по рубинята Роксоланка и се тревожеше за това увлечение, може би повече дори от Валиде Ханъм, понеже то можеше да засегне не само по-нататъчната му съдба, но и направо живота му. Знае ли вече султанът, че Роксоланката е подарена в харема му именно от него, Ибрахим? Ако още не знае то кога, от кого и как ще узнае? Добре, ако увлечението премине така необяснимо, както беше и започнало и Сюлейман забрави за малката рубиня и не вземе да проучва откъде се е появила в харема. А ако стане непредвиденото? Ако този непостижим човек приближи до себе си хорем задълго и я направи своя жена. До сега Ибрахим беше в ръцете на Валиде Ханъм, сега зависеше и от хорем. Ами ако тя изведнъж си спомни как я бяха купували на безистена, как той Ибрахим я беше повикал в своята спалня, а после, изпращайки я вече в султанския харем, беше пожелал да види младото и девствено тяло. Колко жестоко ревнив е Сюлейман към своите жени, Ибрахим знаеше още от Маниса. Веднъж, като видя как един млад скопен жребец се мъчи да скочи върху кобила, Шехзадето очудено попита коняра. Това случайно ли е? Или скопеният жеребец може наистина да направи нещо с кобилата? Грубият коняр само се засмя на тази наивност на принца. Случва се скопецът да се справи по-добре от жеребеца, а случва се жребецът да не може да замени в тая работа скопеца. Но нали е лишен от пол? Не мирясваше шехзадето. Но не е лишен от принадлежности. Ами тогава е в носите», беше попитал Сюлейман Ибрахим, като че ли той можеше да разбира тези неща по-добре от един роден мюсулманин. Ибрахим свира мене. Но умът на Сюлейман беше такъв, че влезеше ли нещо в него, засядаше здраво и задълго. Той започна да разпитва своя възпитател Касам Паша и да се мъчи да разбере как са кастрирали робите в Египет, откъдето е произлязал този нечовешки обичай в дворовете на персийските шахове, селджушките ханове и неговите предшественици от рода на османовци, а след това заповяда да направят преглед на всички евнуси и безжалостно да ги лишат от всичко мъжко, тъй следа да не остане. Когато Касан Паша внимателно намекна, че не всички ще издържат толкова тежко изпитание, особено възрастните евнуси, т.е. най-преданите и опитните, Сюлейман само изкриви уста. Толкова по-зле за тях. Същото направи и в Стамбул, като преполовие в носите и в харема и в двора. Сега те не заплашваха султанските жени с нищо, дори малка нужда нямаха с какво да свършат и бяха принудени да носят в гънките на челмите си сребърни тръбички за тази цел. Така че Ибрахим можеше лесно да си представи какво би го очаквало, ако султанът знаеше за происхода на своята любима и за нощите, които беше прекарала в неговия дом над Мейдан. Спасението беше, може би, само в надеждата, че Рубинята ще умръзне на султана, преди той да започне да се интересува как е попаднала при него, или пък. И на това трябваше да се надява повече от всичко, че нито Валидеханам, нито самата Хорем ще издадат Ибрахим. Едната, за да не бъде в съучастие с гърка, а другата, за да остане завинаги пред султана, вън от всички подозрения. Но това бяха все пак само надежди. А какво ще стане в действителност? Никой не можеше да каже предварително, дори и самият Ибрахим, въпреки своята проницателност и острота на ума. Отешаваше го, че султанът не беше променил за сега отношението си към своя любимец, значи още не знаеше нищо иначе не би простил. За младата жена на Ибрахим Султанът също заговори очевидно не случайно. Може би увлечението му по малката хорем беше така силно, че той нямаше търпение да се похвали с нейната красота и прелестите й, но високото му положение не позволяваше да направи това дори и пред Ибрахим и Сюлейман призоваваше своя любимец към откровеност – нека да хвали своята кисая и в тези възхвали ще се отрази като в огледало увлечението на султана. Но в същото време Ибрахим се поколеба да заставя султана да сравнява любимата си с любимата на своя поданик. Няма ли да бъде това оскърбление за неговото високо достоинство, особено като се вземе предвид и тежкият Сюлейманов характер? Султанът няма нужда от свидетели на своите любовни забави, не са му нужни довереници за неговата мъжка страст и жената, която е обикнал дори за няколко дена, за него стои по-високо от всички жени на света. Така че, ако ще се говори пред него за други жени, то само пренебрежително или с насмешка. Всички тези мисли, опасения и съмнения се стрелнаха в главата на хитрия грък, така бързо, че той отговори на укора на Сюлейман почти веднага, мигновено и именно така, както Сюлейман би искал да чуе. Кисая ли? Възкликна Ибрахим, разтваряйки очи, като че ли безкрайно очуден от напомнянето на султана за някаква си там незаслужаваща вниманието му личност, дъщерята на натъпкания с докати Девтердар Скендер Челебили. Няма да повярвате, Ваше Величество, мирише на злато. На злато ли? Усмихна се султанът. На злато казваш. Не съм чувал още до сега за такива жени може би на амбра или мускус. Ама не, именно на злато, ваше величество. И ако бях стар, и тя също стара, и от нея лъхаше мирис на злато, бих се утешавал, че това е мирисът на благополучието. Но мирише ли на злато млада, така да знаеш, това вече не е жена, а само дъщеря на главен дефтердар. Всеки ден, всеки час и всеки миг, само дъщеря на Девтердар. Това би омръзнало и на най-търпеливия, а пък аз не съм от най-търпеливите, особено в любовните забавления. Освен това, тя ме държи така здраво в обятията си, както кредиторът държи своя длъжник. Живот ли е това Ваше величество? Май ще трябва да се помисли за истинска жена, за такъв доблестен мъж като Тебе, Мой Брахиме, каза султанът види се доволен от съкрушеността на Ибрахим, мислено съпоставяйки своето високо щастие с оскъдното щастие на своя любимец. Ала за това ще помислим след похода. Добави султанът, без да даде възможност на Ибрахим дори да благодари, но за това пък смайвайки го, както умееше да смайва само този загадъчен повелител. След похода, възкликна Ибрахим, Ваше Величество, но нали не тръгваме за никъде? Ние сме в Стамбул, Заветите на моите прадеди налагат да изпълнявам волята им. Ибрахим мълчаливо гледаше Сюлейман. Кой друг, ако не той познаваше безграничната алчност на османовци, затова не се опитваше да отгатва за какъв точно завет става дума този път. Султанът отпи от чашата, напълнена от Ибрахим. Помълча и след това късо кимна. Островът. Обясненията бяха излишни. Ибрахим много добре знаеше, че ненавистният за Османовци остров, който ги беше дразнил и привличал още от времето на Мехмет завоевателя, беше Родос, непристъпната крепост на християнските рицари ионити които я строяха и укрепваха вече 200 години, превръщайки острова в подслон за всички християнски кораби, в обежище на курсари, които терзаеха крайбрежието на Османската империя, нападаха корабите на високата порта – Пленяваха богомолците, поели към Хиджас 104 на поклонение в светите места, не се гносяха от плячката, която спечелваха от християнските кораби, особено от венецианските, които бяха най-много. Така че през Светлата република, когато ставаше дума за рицарите на Родос, всеки път не можеше да преодолее колебанията. За приятели ли да ги смята, или за врагове, тяхната страна ли да вземе, или да се присъедини към могъщите султани. За Ибрахим султановите думи за острова бяха не само неочаквани, но и застрашителни. Посягайки на острова на рицарите на Свети Йоан, султанът сякаш унищожаваше и онези малки остатъци от лична свобода, които Ибрахим пазеше дълбоко в душата си, спомняйки си някога своето детство и своя малък остров край Гърция, сред топлото море с удивително прозрачна вода. Беше роб на тези от колешни синове на материка. Живееше сред тях, нагаждаше се към техните обичаи и в същото време се чувстваше над тях, може би благодарение именно на островния си происход. Когато обаче непобедимата вълна от жилести османски тела, залее и островите, тогава край на неговата душевна независимост, и той знае в какво ще трябва да търси опора. Всеки човек се стреми да бъде остров и властелините навярно добре го знаят и за нищо на света не искат да позволят на хората такава непристъпност и независимост. «Ваше Величество!» – възкликна Ибрахим. «Аз вярвам, че ще изпълните завета на вашите велики прадеди». «Не може и да бъде друго яче!» Спокойно отговори Сюлейман, без да долови ни най-малка неискреност в Ибрахимовия глас – и ще започнем да се готвим за това, ако ли не днес, то още утре. Ти си първият, комуто откривам заветното си намерение. Не знам само ще те пусне ли от здравите си обятия Кисая, която те държи както кредитор държи длъжника. Те дълго се смяха на Кисая и на самия Ибрахим и завършиха нощта с четене на такива цинични стихове на Джафар Челеби, че дори един само ред, чут от султана от нечия уста, би бил достатъчен този човек да изгуби главата си. Но даже Великият султан има право на почивка от държавните работи и единственият човек, който можеше да знае това, беше Ибрахим. В похода срещу Родос той си оставаше Великият соколар и пазител на покоите в султанските дворци, а също любимец на Падишаха, човекът, на който беше дарена честа да язди до дясното стреме на султана. Той не стана нито везир, нито съветник на султана пък и не се стремеше към такова положение, разумно отстъпвайки мястото на прославените вече войни, особено на онези, които бяха показали чудеса от смелост край стените на Белград. Вярно, като се сроди с Кендер Челеби и стана още по-голям приятел на Луиджи Грити, Ибрахим можеше сега да се смята за един от най-богатите хора на високата порта и охотно влагаше и свои средства в приготовленията за големия поход разчитайки ако не на незабавни печалби, както постъпваха с Кендер, Челеби и Грити, поне на сигурно укрепване на султанската благосклонност. Така че когато се дялаха гради, тъчеше се платно за корабите, ковяха се котви, лееха се топове, приготвяше се барут, сушеше се месо, натягаха ха се бойни тъпани и се шиеха зелени и червени байраци, всичко това се правеше не само със средства, Отпуснати от Султанската хазна в Едиколе, а и със средства на Ибрахим Паша. Сега беше всеки ден с Султана. Принадлежаха му не само дните, но често и нощите, навярно страста на Сюлейман към Роксоланката вече преминаваше и Ибрахим завоюваше поредната победа, а това си струваше дори острова, та и всички други острови от неговото родно море. Неочаквано на дивана великият везир Пири Мехмет, паша, се изказа против похода срещу Родос. Още край Белград, той често боледуваше и беше отстраняван от задълженията на Сераскер, така че султанът беше принуден да разчита то на втория везир Мустафа Паша Чубан, то на такива прославени свои бейове, като Ахмет Паша или Бали Бей. Сега старият пири Мехмет не само че сам отказваше да тръгне към Родос, но не съветваше и султана да го прави. Всички очакваха тежкия султански гняв, но Сюлейман беше милостив, та дори остави Мехмет Паша Велик Везир и го назова свой наместник в Стамбул по време на отсъствието си, а за Сераскер назначи Мустафа Паша. Последният беше станал Везир още при Селим, благодарение не на някой друг, а именно на Пири Мехмет. Веселият красив босненец Мустафа, който се приспособяваше леко към всичко, заради което му бяха дали и пряко рачубан, беше обикновен капуджия при пири Мехмет, после беше станал каподжибашия и така се беше харесал на великия везир, че той се беше осмелил да предложи на султан Селим да направи Мустафа везир. Селим беше отговорил. Още не съм се побъркал, да да правя такъв будала везир, но ако искаш да имаш и шут, вземи го, в египетския поход Мустафа Паша прояви чудеса от храброст, издигна разкошен дом над морето, където често приемаше венецианския байло Марко Минио. Луиджи Грити и самия Ибрахим, държеше се независимо не само поради богатството си, но и защото знаеше колко много го обича новият султан, понеже край Белград Сюлейман показа, че най-високо от всичко поставя войните с безумна и дива храброст – а Чубан беше именно такъв. Като назначи Мустафа Паша за Сераскер, Сюлейман му даде за жена своята сестра Хафиза, вдовицата на придворния Каподжибашия, убит от султан Селим. За 40 годишния паша не беше кой знае каква радост да получи в харема си жена, която вече някой друг беше държал в постелята си, ако тази жена не беше султанска сестра и ако не беше му я дал самият султан. Но въвеждайки незнатния босненец в султанското семейство, Сюлейман даваше да се разбере, че се разкерството не беше случайно нещо за Мустафа Паша, че в бъдеще го очаква и печат на Велик Везир, и така той вече се изравняваше с надутия Ферхат Паша, който презираше всички членове на съвета на везирите, заради това, че беше женен за султанската сестра Селджук, а румелийският бейлер бе Ахмет Паша, който с всички сили – се стремеше към най-висшата длъжност в дивана, просто беше унищожен. Ахмед Паша за министария Касам Паша, възпитателя на султана, който беше помолил да се оттегли на почивка и беше готов да отстъпи мястото си на четвърти везир, дори на такава луда глава като ромелийския Бейлербей. Ахмет Паша при Белград, може би, наистина беше надминал с храбростта си всички и Сюлейман, още по пътя за Стамбул, беше обсипал с внимание смелия Бейлербей. Но в същото време султанът, който се ориентираше добре в хората, виждаше, че Ахмет Паша не може да служи на чужда слава. Въведен в съвета на везирите, той беше груп с другите везири, позволяваше си високомерие, дори с стария Пири Мехмет, занимаваше се с клюки. Султанът го търпеше само защото го смяташе велик воин, а без такива хора, знаеше го добре, не може да завоюваш никакво могъщество. Преди година Сюлейман се отправеше от Стамбул неизвестно на къде, отправеше се с невероятна пишност, водеше огромната войска, показвайки я на столицата, но без да назовава своя враг, на който тя трябваше да нанесе удар. Сега всички знаеха за къде е тръгнал султанът, но той поемаше от столицата без излишна пишност и никой не видя войската, тъй като тя се събираше от всякъде като дъждовни капки в голям тъмен облак. Част вървеше по суша, част трябваше да се прехвърли по море. От различни пристанища в различно време излязоха 29 леки и 70 тежки галери, 40 палиндри и 50 фусти и бригантини, общо над 300 кораба и всички взеха курс към бреговете на Ликия към Родос, за да стигнат там, тъкмо когато пристигне султанът със своите еничари и спахии. В деня, когато султанът тръгваше към острова, не едно сърце се сви и тайно или открито заплакаха не едни очи, не скриваше своята печал и султанската сестра Хафиза, принудена да се раздели с любимия мъж, в чието обятия може би не беше успяла да попадне. Само Хорем не смееше да заплаче за своя султан, макар че без него оставаше просто една малка рубиня, докато не роди на падишаха син и не се възвиси с това раждане, пазете се, ваше величество, каза тя през нощта на тяхната раздяла ако ви загубя. Ще загубя всичко, изплете от златните си коси тънка гривничка и я подари на султана. Залог за нейната любов ли беше или за неговата победа? Ах, колко нетраен беше той, макар че малко неща на този свят могат да се сравнят по трайност с косите на любимата жена. Но кому можеше да разкаже Сюлейман за тази жена, за нейните думи и чудноватия и подарък? Тревога и неувереност съпровождаха този внезапен поход на новия султан и никой не би се заел да предогажда последствията му. Нали дори великият Мехмед, завоевателя, не бе могъл да превземе Родос. Неговите войни се бяха вече покатерили по стените на крепостта, като лъвове, пуснати от клетка, и вече искаха да се втурнат да грабят непристъпния град на рицарите, когато върху тях беше връхлетял се разкерат месих паша, грабежът е забранен. Всичко, каквото има на Родос, трябва да отиде в султанската хазна. Това така беше охладило войните, че християните бяха успели да отблъснат тяхната атака. Страшният Селим завоювал Сирия, Египет и Арабия, беше започнал да изгражда огромен флот, за да нападне заклетия остров, но почина без да успее да осъществи намерението си. Сякаш някаква сила наистина пазеше християнските рицари-разбойници, заседнали зад белите каменни стени и кули на острова преди 200 години, идвайки тук от Кипър. Когато още от стените на току, що завзетия от славните ислямски войски Белград, Сюлейман разпращаше гордо радостни фетхнамета за своята велика победа. Той изпрати писмо и на великия магистър на Родоския орден Вилия Иладан. Престарелият велик магистр беше доловил в султанската хвалба за плаха, за това не се зарадва на победата на Сюлейман, а отговори с твърде враждебно послание. Той се чувстваше твърде уверен зад своите непробиваеми стени, а освен това се надяваше и на подкрепата на всички християнски владетели, за които Родос беше меч, насочен в самото сърце на нечестивците. 80-годишният велик магистър имаше под ръка някакви си 500 рицари, а младият султан притежаваше може би половината свят. Месеците, прекарани в столицата след белградския поход, султанът използва не само за да лекува сърдечната си рана, но и за да наблюдава внимателно какво става наоколо. Новият испански император Карл се биеше за Италия с краля на Франция, Франсуа. Римският папа беше разтревожен от разкола на своята църква, внесен от немския монах Лутер. През светлата Венецианска република, удовлетворена от привилегиите, получени от султана според сключения след победата над Белград договор, нямаше да изпрати за защита на Родос нито един кораб. Островът неминуемо трябваше да стане плячка на ислямската войска и това трябваше да стане незабавно. Сюлейман изпрати на Иладан писмо с предложение да предаде острова доброволно. Заклесе в Аллах, твореца на небето и земята в Мухамед, пратеника на Аллах във всички пророци и във всички свети книги, че ще пусне Иладан и всичките негови хора от острова, понеже е велик грях да пролива кръвта на мюсулманските войни, ако земята може да се вземе без бой. Великият магистър не отговори на писмото пък и султанът не се надяваше на отговор. Поведе по-голямата част от войската си по суша. Вървяха шест седмици под нежеженото слънце. За един ден минаваха толкова, колкото при обикновени условия биха изминавали за два. Султанските бустанджии изпреварваха похода, разпъваха за падишаха огромната шатра с златна топка отгоре и Сюлейман, докато неговите уморени през деня войни си почиваха за новия, още по-тежък ден, ръководеше държавните работи. Съветваше се с везирите и пашите, нареждаше на своя верен Джелеледин да пише писма, наказваше и опрощаваше. Минаваха през планински клисури, голи като търбуха на диво магаре, и през мрачни равнини, усеяни с мъртви, обгорени от слънцето хълмове. Когато най-сетне се добраха до голите червеникави планини на Ликия, накрая на които се къпеше в топлото белопенесто море непокорният Родос, при султана доведоха конийския кадия, обвиняван в злоупотреба при разпределенето на водата за напояване на градините и нивите край коня. Сулейман заповяда да удушат кадията пред войската, за да покажат на обикновените войници размера на султанската справедливост. Гончия от Стамбул, заедно с други писма, неочаквано донесе писмо от Харема. Хитрата Гюлфем, като нямаше възможност да се добере до султана в Харема, беше подкупила старата Остаха Тун и тя с треперещата си ръка беше надраскала любовно послание към падишаха от неговата вярна, удалиска ако слабата муминска природа, пишеше с ръката на Остаха Тун Гюлфем, би ми позволила, без да опетня честа си, да полетя от тук при вас, владетелю мой, за да видя вашето лице. То тялото ми с цялата неодържимост на изгладнял ястреб. Пуснат най-сетне на свобода. Би се устремило към вас, за да докосне сусни вашите царствени нозе. Султанът се посмя и заповяда да изпратят на Гилфем котия от костенурка, украсена с злато, напълнена с отбрани перли. Когато беше вече край стените на Родос, гунчия отново донесе писмо от стамбул, написано от същата старческа ръка но подписано вече не от Гилфем, а от неговата малка хорем, писмо странно кратко и не съвсем ясно. Думите замират на устата ми и душата ми не може да издържи толкова дългата разлъка. А бисерите разсипах, простете ми, мой велики владетелю и повелителю, Сюлейман не понасяше покорни като овчици жени. А мъже обичаше също само отчаяно смели, луди глави, храбреци, готови да се хвърлят и в огън, и във вода, с което сякаш допълваше сдържаността и уравновесеността на своята натура. След краткото писмо на хорем султанът за няколко дена изпадна в мрачно настроение и не пускаше никого при себе си. Причината за неговата потиснатост не можа да отгадне никой, дори Ибрахим и личният лекар на Сюлейман, мъдрият араб Рамадан. Градът на рицарите обграждаше в полукръг скалистия залив на острова и наподобяваше голям бял полумесец, та дори и за това трябваше да стане плячка на синовете на Исляма. В това беше обеден и султанът, вярваше го, и най-последният негов войн. Прехвърляха с кораби жива сила от сушата, докарваха и нагласяваха топовете. Майсторяха стълби и подвижни бойни кули, обграждаха твърдината на рицарите със смъртоносен пръстен, който не можеше да пробие никоя сила. Но рицарите и не мислеха да го пробиват. Възлагаха всички надежди на отбраната. Бяха разположили флотата си в пристанището така, че не позволяваше да влязат там корабите на турския курсар Курдуглу, на който Сюлейман беше дал адмиралската титла Каптан Паша. Осем езика защитаваха Родос – французи, немци, англичани, испанци, португалци, италианци, рицари от Оверн и Прованс. Езиците бяха много, а хората малко. Всичко на всичко – 600 рицари. Старият Иладан разполагаше с още 600 критски наемници и 5000 гърци, жители на Родос, и това беше цялата му опора. В същото време, Сюлеймановият сераскер Мустафа Паша се хвалеше, че на всеки камък на обсъдената крепост може да постави по един войн. Както и край Белград, султанът заповяда да му направят навес от клони и листа. Седна в него самотен и гледаше белите стени и кули на рицарската крепост, високата църква над стените и тайнствения дворец на Великия магистър. Камък и камък, ослепително бял на слънцето, и нито едно зелено листенце, нито една зелена точица сред тези камъни, сякаш и душите и сърцата на скрилите се там хора бяха също каменни. Кой се беше събрал там? Бегълци, богомолци, търговци, рицари, главорези, шмекери, хора с нечисти намерения в сърцата и с молитва на устата, морски разбойници, вечна заплаха за османските брегове. Преди 40 години великият магистър на ордена Пьер Тюбюсон беше дал в Родос, обежище на лъжесултана Джем, който двукратно беше опозорил рода на османовци, като се беше вдигнал срещу братци на борба за престола и като се беше скрил при неверниците на този остров. А после, скитайки по цяла Европа, беше приел защитата на самия християнски папа от чиято блудна дъщеря беше най-накрая отровен като пес. Сегашният велик магистър Ил Адан, който тогава минаваше 40-те, беше почитан рицар на ордена и беше сменил от Обюсон след неговата смърт. Следователно той беше също отговорен и за случая Джем. Султанът знаеше, че потомците на Джем и до днес се укриват на Родос, а издинките на предателя трябваше да бъдат изрязани до корен дори само заради това крепостта трябваше да бъде превзета, за да се изпълни великата справедливост, която е призован да защитава султанът. Под развяните знамена, под грохота на топовете и тътнежа на тъпаните, подканвани от войсковите имами, които ритмично извикваха сури от Корана, войните започнаха първия пристъп. Сулейман гледаше от своя зелен навес, седнал на мек килим и разтворил копринения си халат, така, че морският ветрец доувяваше да голите му гърди. Краката му също бяха оголени и само неизменната чалма стягаше главата му, а големите рубини сияеха на нея като алената кръв, която вече се лееше под непристъпните бели стени на Родос. Сюлейман беше спокоен и равнодушен. Знаеше че войската е длъжна да се бие, да умира и да побеждава иначе ще се измързеливи, ще потъне в пороци, пиянство и разврат, ще се вслуша в сладките гласове на лъжливи пророци и бунтари, ще стане уръдие на гладната тълпа, ще поиска да се меси в държавните работи. Войската трябва да потегля на походи, за да завоюва земя, да завладява просторите. И все за него – султана. И когато седеше в Стамбул и на бреговете на Дунав, и тук, край стените на Родос, Сюлейман виждаше само безкрайно голямата земя и себе си върху нея. Беше се родил и раснал с мисълта, че ще бъде единствен властелин, без съперници. Скитането по земята, което преживя още в детството, разви подсъзнателна алчност, да я завземе цялата. С това започна своето властвоване и по това се стремеше да се сравнява с великите си предшественици, а дори и да ги надмине. Внезапната дива страст към малката рубиня Роксоланка се стовари върху него като камък, притисна го и го потисна, той стенеше, гърчеше се, мъчеше се да се измъкне, да се освободи от нея и не можеше. Напротив, като че ли сухота се покоряваше на това сладко бреме. Тръгна с войските насам, към Родос, оставяйки хорем, понеже искаше да докаже на всички, че нищо не се е случило, че той не се е изменил, и си остава велик продължител на делото на завоевателя и на своя баща Селим, страшния покорител на света, борец за вяра, воин на благочестието и закона. Сега седеше под стените на Родос, а в него звучаха думите на Хорем, и той се измъчваше, че не може да й отговори така, както би искал, защото за това трябваше да я види тук, до себе си, или пък да бъде там, при нея. Войската се удреше в стените разбиваше се от тях като вълна при силна буря, но около летяха кървави пръски, достигайки и до султана, и понякога му се струваше, че навесът вече не е зелен, а кърваво червен. Бостанджиите отместваха навеса назад, но това не помагаше. Гинеха хиляди. Ангелите отваряха райските врати за техните души. Беше убит главният топчия. Загина един еничърски ага. Султанът ежедневно свикваше дивана, обсипваше смелите с подаръци, даряваше им златоткани кафтани, раздавате дирлици 105. После извика Ибрахим и охраняван от блестящите конници, тръгна да разглежда античните руини на острова. Тук са били финикийците, гърците и персите, Александър Македонски, византийците и християните, всички са оставили следи и всичко беше станало плячка на времето, руини, купчини и само ветрове, море и бели облаци, нищо повече. Меланхолията на султана се засили още повече след съзерцаването на останките от древния акропол Линдус на другия край на острова. Голи брегове, жълтеникав див камък, пристанище, обкръжено с изградена от дялан камък стена, а върху стената Релеф на кораб като остророг турски полумесец. Няколко бели мраморни колони и безкрайни стъпала, които водят от пристанището сякаш към небето, широки, безлюдни, въплъщение на простора и неуловимата и непокорна пустота. Не напомня ли това простора, който той жадува да завладее и който всъщност никога и от никого не може да бъде завладян, също както и жената? завладяваш камъните, а не простора и нечовешките души. Може ли да каже, че е завладял душата на хорем? Покори тялото й, оплоди го със семето на османовци, а душата... Какво знаеше той за тази малка, загадъчна девойка от далечна Украина? Твърде много ислямски войни гинат, мрачно каза султанът на Ибрахим. Анима не са се родили за да мрат. Безгрижно отговори гъркът твърде много гинат, опорито повтори султанът. Най-сетне топовете разбиха кръглата кула Свети Никола, най-здравата и най-голямата в крепостта и еничарите се втурнаха към отвора, но пътя им преградиха застанали един до друг рицари с черни до коленете на метала, с бели кръстове на гърдите и широки мечове в ръцете, а отпред белогривият и ладан, когато не докосваха ни меч, ни куршум, и бяха отблъснати, а през нощта отворът беше запушен с големи камъни и крепостта отново се издигаше, като че ли още по-непристъпна. Не помагаше и това, че султанът непрекъснато даряваше на дивана везирите си с сърмени кафтани. Не помагаха и виковете на военните имами. Сражавайте се с онези, които не вярват в Аллаха, докато не бъдат принудени да дадат дан като подчинени и не бъдат унизени не помагаха и поощренията на военачалниците. Завладените камъни и земята ще бъдат за падишаха, а кръвта и имотът за победителите седмиците минаваха една след друга, а крепостта не падаше. Една шепа рицари устояваха на стотиците хиляди султанска войска. Мустафа Паша постави срещу всеки камък вече не по един, а по двадесет войни. Ала крепостта не се предаваше. Огромният флот на Сюлиман не можеше да проникне в Родоското пристанище, най-големите султански топове не можеха да разбият камъните на твърдината. Вълните на атаките се разбиваха на кървави пръски. Войската се задушаваше от мръсотията и нечистотиите, които се натрупваха край нея като цели планини, а от изгарящото слънце не спасяваше дори морският бриз. Донесената на един от корабите от стамбул чума ежедневно прибираше още много страшна жетва, отколкото кървавата смърт при стените на крепостта. Тежък гняв обзе Сюлейман, който виждаше, че намеренията му тук завършват така безславно, както бяха свършили и опитите на Великия завоевател. Султанът отстрани мустафа, паша от длъжността, се разкер, като го замени със самохвалкото Ахмет Паша. Мустафа Паша беше изправен пред съвета на везирите с окачена на шията сабя. Адмирал Кордоглу беше вързан на палубата и бит стоя ги като най-долен на паш. Гневът на падишаха се стовари и върху новия румелийски бейлер бей Аяс Паша, един храбър, но твърде глупав човек със слаба памет, когато природата не бе дарила с да говори добре, а да чете и пише не се беше научил до 40 години. Случаят го беше издигнал пред очите и милостта на султана и пак случаят едва не го погуби край стените на Родос. Сюлейман отстраняваше най-доверените, най-храбрите. Мрачният страх пред непристъпността на крепостта и пред безмълвната епидемия, това небесно наказание, като че ли щеше да принуди султана да отстъпи, но в този момент от Стамбул дойде вест, че Хорем е родила на падишаха син и всичко се промени за един ден. Цяла нощ под стените на Родо сгоряха огромни огньове, думкаха тъпани, пищяха зурни, виеха моли и имами. Султанът свика дивана, раздаваше дарове и обяви, че ще нарече своя син Мехмет в чест на великия завоевател. Забравяйки несполуките, възхваляваше своите войни и каза, че може да стои и цяла зима под стените на крепостта, докато тя не падне в ръцете му като зрял плод. Гърците са обсаждали един град 14 години заради една жена с неприлично поведение. Весело заяви султанът. Та нима моите войни не могат да издържат една зима. Наистина трябваше да изтърпят и есента, и зимата, и неспирните дъждове. И дори мокрия сняг, който падаше над Родос, може би за първи път от векове. Всичко се обръщаше срещу Сюлейман, но той се беше заклел да издържи и да победи. Иначе не искаше да се завръща в Стамбул при своята хорем султанката и при малкия мехмет. Войската на султана се би за Родос още два месеца, умирайки под изстрелите на защитниците на крепостта и от чумата. И едва в навечерието на Рождество 1522 г. последните бранители издигнаха на троините бяло знаме и Султанът прие да преговаря с великия магистър и ладан за предаването на крепостта. Обсадата се проточи половин година. Сто хиляди от ислямската войска легнаха под стените на Родос, само за да може султанът да се възкачи на златния трон на рицарите под пурпурния балдахин. Покрай него минаха печалните остатъци от родоските рицари на чело с великия магистър. Спуснаха се към пристанището и отплуваха да търсят ново убежище. Озоваха се на Неаполитанското крайбрежие, близо до местата, където някога Вергили бе извел на брега храбрия Еней с остатъците от знаменитите троянци. Едва след 10 години рицарите-разбойници получиха от испанския император Карл Пето Римско скалите на Малта, където се задържаха 250 години, докато се намери сила, която да ги сломи окончателно но всичко това щеше да стане по-късно, а сега техният единствен кораб с четириъгълно латинско платно излизаше от пристанището и в тронната зала на ордена тържествуваше султан Сюлейман. Султанът беше страшен и загадъчен, непобедим властелин на сушата и морето. Никой не можеше да проникне в мислите му, дори най-близките не издържаха тежкия му поглед. На Ибрахим каза за великия магистър, Жал ми е, че прогоних този честен старец от неговия дом. От неговата светиня с нетърпеливо движение на ръката отпрати дворцовия астролог, който му съобщи, че около Родос през това време от ислямската войска са завоювани 10 острова и крепости, числото, което е знакът за неговото щастие в живота. Сюлейман седеше в студената каменна зала и мислеше как ще се върне в столицата. Ако не беше удържал победа, не можеше да го стори. Седеше сред твърдите камъни и пръстите му незабелязано си играеха с копринената гривничка от косите на хорем. Войската недоволстваше. На острова паднаха сто хидяди, а плячката беше нищожна. В Стамбул чумата косеше още по-страшно. В дивана започнаха разногласия заради Ахмед Паша, който бе станал нагъл след победата над острова, приписваше всичко на себе си, и се домогваше до поста Велик Везир. Султанът наблюдаваше всичко това равнодушно и мрачно. Никой не можеше да проникне в тайните му мисли. 105 парцели земя. Бележка на автора. 104 именование на северната част на Арабския полуостров, където се намират двата свещени за мюсулманите града Мека и Медина. Бележка на преводача. 102. Преразкази наказано и извършено от Мухамед. Бележка на автора. 103. Привърженици, последователи на пророка Мухамед. Бележка на автора. 101. Хвалебствено стихотворение, близко до Ода. Бележка на преводача. Роклята. Осемте месеца се точеха като осем века, цяла вечност. Кой би защитил една слаба жена в този жесток свят, където загиват цели земи, а хората и Бог се отвръщат от тях, сякаш и не ги виждат. Нима недораслият крал на унгарците и неговите величествени банове си мръднаха поне пръста, когато негодникът Бали Бе унищожаваше срем, изгаряше градовете му издигаше по полетата плетове от побити на колглави и хвърляше нещастниците под краката на Сюлеймановите слонове. Или когато Белград изнемогваше, а после хиляди сърби, като израняваха до кръв нозете си по каменистите пътища, отиваха в робство в Стамбул. А когато гърмящите султански топове громяха крепоста Рот-Ос, притекоха ли се на помощ на християнските рицари император Карл, крал Франциск, римският папа или в всемогъщата Венеция. Гърмежът на топовете не стигна до кралските уши, папата изпращаше анатеми на Лутер, а пресветлите търговци изчакваха. Техният провидур на Крит Доменико тревизано държеше корабите си в източната част на острова и чакаше как ще завърши всичко на Родос. Всеки за себе си. Такова беше времето и ето и тя, Хорем. Трябваше сама да се бори. Втора година беше в Султанския харем, всичко се измени за нея неочаквано и като че ли радостно, а свободата беше все така далечна и недостижима, както и през първия ден, когато стъпи на Стамбулския бряг, след своите другарки, с железни нашийници върху нежните тела. По-рано я е обкръжаваше равнодушие, а сега като гъст облак я е обграждаше враждебност, макар и облечена в измамните дрехи на подмазването. Подмазваха и се удалиските, евнусите и техният повелител, главният евнух. Подмазваше и се и самата валида ханам, и само султанската сестра Хатидже кривеше устни, като зърнеше хорем, навярно от тежка завист. Защото малката хорем носеше в отробата си свещеното семе на османовци, а Хатидже ходеше празна като дом без стопанин и не знаеше кога и кому ще я дадат, как ще се разпореди с нея височайшият и брат Всесилният падишах. Бременността, която хорем не разбираше, към която не се стремеше и може би не желаеше, но която прие покорно и с надежда за избавление от робството, не й донесе никакъв свещен трепет и не прибави към радостта на живота нищо ново. Отне ли нещо? Да. Тя неволно потръпваше усещайки в себе си злия плот на османовци, горчивия плот на неволята и насилието, но никой не биваше да знае за това. Сега очакваше победата с още по-голямо нетърпение, отколкото Сюлейман своята под стените на Родос, чакаше възвеличаването и възнасенето и се изпълваше с сила, гордост и смелост, каквато дори не подозираше у себе си. Човека можеш да го лишиш от всичко от щастие, от радост, от свобода. Но не и от смелостта. Някога Хорем скриваше зад престорената си веселост своя смут и страх, а сега показваше пред всички своята смелост. От какво да се бои? Стъпваше из Харема и градините, сред евнусите и одалиските още по-наперено, отколкото някога Махидефран, страхливите прислужници я придружаваха навсякъде като облак от сенки, без да смеят да се покажат пред очите й, но и без да се отдалечават много, за да могат при първото движение на веждите на малката хорем веднага да се озоват при нея и да изпълнят и най-малкия и каприз. Колко хубави жени имаше тук, в гъстите градини, млади, рядко красиви, докарани от цял свят, а само в нея зрееше свещеният плод на османовци, само тя ще може да се измъкне от унизителното робство и ще покаже на всички как трябва да се прави това. Обичаше да посреща утрото в градините. Розовото небе се показваше от Камазия, зад Босфора и се спускаше над Стамбул и върху градините на Сарая като Божи дар. Гъстите градини на Сарая скриваха от света, отделяха я от него, издигаха я над земята и морето, и в същото време и отнемаха всичко достъпно за свободните хора. Райски цветя и дървета, скъпоценни кьошкове, бело-мраморни шадравани, басейни с прозрачна вода и златни рибки, и гъсти дървени решетки, високи порти, тежки врати и още по-тежки очи на безсънния вноси, тези човешки отрепки, жестоки като дивите зверове, които ревяха в подземията на тупкапа и беснееха цяло лято, Сякаш се оплакваха, че султанът не ги е взел в похода. Нещастните млади жени, откъснати от света, бродеха по цели дни с тези градини, и движенията им бяха някакси неестествени, престорени и ненужни, като обезумните. Тето се трупаха послушно около разцъфтяло портокалово дърво. То някоя коленичеше сред гъстата чужда трева и срамежливо долепваше до нея буза а друга си нараняваше ръката с бодлите на розите и капки кръв уросяваха нежното бяло тяло. Белосани лица, еднакво боядисани очи като лъжа и притворство, съблазнителна плът, която не принадлежеше никому потъпкани души, разрушени сърца, безсмислено съществувание без воля и надежди като в дълбока вода. От хълмовете, възвишенията, стъпалата, площадките и полянките се спускаха долу наклонени пътечки и се разбягваха на всички страни. На хорем също и се искаше да избяга заедно с тях към ручеите, към течащата вода и гасталаците, но веднага отскачаше от тези гасталаци от вратена, забелязвайки как в тях растат вечно преследващите очи. Скриваше се сама зад потайните решетки на киошка, Седеше там по цели дни, отказваше да яде и прогонваше от себе си всички. При нея идваше разтревожена Валиде Ханъм, стиснала тъмни устни, сядаше на среща й, вземаше ръката й и казваше важно. Аллах, редом с който на по-нисък трон седи пророкът, те вижда, интересува се от тебе, следи всяка твоя постъпка и всяка мисъл, понеже нали той ти е отредил такава необикновена и благословена съдба да живееш с султана, да дадеш на света нов султан. Бремето на страстите и страданията, на коварството и тщеславието се криеше зад всеки камък, под всяко стъпало, зад всяка дупчица в решетката, във всяка гънка на дрехата. Хорем се смееше. Радвам се. Твърде много се занимаваш с науки, това може да навреди на свещения плод. Нима, многото може да навреди някому. Твоят ум не му усе да се предаде на сина. И на кого ще се предаде тогава? Пък и още не се знае син ли ще бъде или дъщеря. Коремът ти е висок. Това е признак, че ще бъде син. Мюсулманските синове стоят в майчината отроба на крака, понеже са войни на Аллаха. Навярно всички бяха убедени, че хорем ще има син, понеже и огаждаха прекомерно, Та дори и ставаше смешно. Затова пък неизмерима болка и причиняваше Гюлфем, която може би страдаше повече от всички от завист към хорем, и в мъките на безсънните нощи теше в душата си отмъщение към малката роксоланка, понеже жените са родени за съперничество, а не за дружба. Гюлфем дойде в покоите на Хорем, когато тя водеше някакъв дълбоко мъдрен спор с двама учени евнуси. О, Аллах, ще навредиш на детето! Възкликна удали Вече го чух, спокойно отговори Хорем. Искаш ли нещо? Исках да ти покажа една изумителна вещ. Ела, после. Нали виждаш, заета съм. Тази вещ е от негово величество султана. Хорем даде знак на евнусите да излязат. Погледна Гюлфем строго и недоверчиво. Не лъжеш ли? Наистина ли е от Негово Величество? И за кого е? За мен е ли? Е, не всичко е за тебе. Това вече е за мене. Започна да разгръща една брукатена кърпа, изкара нещо малко, четириъгълно и показа котийката от костенурка. Разтвори я и я подаде на хорем. Виж какви бисери! Това е Армаган от Султана. Изпратил ми ги е от Родос. На тебе, хорем не можеше да се опомни. Притъмняй пред очите. Проклятие? Проклятие? Защо тъкмо на тебе? Защото написах на Негово величество писмо, колко го обичам. И как с цялата си душа и тяло се стремя към неговите царствени стъпки. Ти ли му писа? Нима можеш да пишеш и четеш. Та ти нищо не можеш. Помолих Остаха Тун и тя го написа. И его сега получих армаган. Погледни само какви бисери. Розови като моите гърди. Хорем я удари отдолу по ръката и бисерите се пръснаха по килима. Гюлфем гледаше с ужас празната котийка. Какво направи? Как посмя? Армаганът на падишаха. Хорем плесна с ръце и когато на вратата се появиха прислужниците, посочи килима. Вземете метла и пометете. Изметете всичко, което е тук. Ще те накажат! крещеше Гюлфем, като падна на колене и започна забързано да събира бисерите. Ще те накажат тежко и жестоко. Наказана съм вече, успокоя Хорем. Отдавна съм наказана. Но можеш ли да го разбереш? Още същия ден, като проклинаше неумението си да пише на турски и си обещаваше да се научи колкото може по-скоро, Хорем накара добрата стара жена да изпрати на султана няколко думи от нея. Отиде при Валиде Ханам и помоли да сменят килимите в стаята й, да ги дадат на Гюлфем или на когото искат. А на нея да постелят нови, може и бели, като на самата Валиде Ханам. Султанската майка не отмина случая да се възползва да напомни на хорем за всемогъщия Аллах. 72 000 пъти на ден Аллах поглежда вътре в човека, в душата и сърцето му, за да разбере с какво са изпълнени и не са ли осквернени. Бъдете уверена, успокояваше я хорем, душата ми е чиста. Да знаехте само колко е чиста. Сега за нея се грижаха непрекъснато и я пазеха от всичко лошо, дори от невероятното. От злия дух Каракур който връхлител нощем на сън и душел човека, помагало само желязо под възглавницата и самата валиде Ханам подари на хорем малък ятаган, усеян толкова гъсто с скъпоценни камъни, че беше не просто оръжие, а направо скъпоценност. Старата баба Ал, която издебвала родилките, изтръгвала от гърдите им дробовете и ги хвърляла в морето, можело да бъде прогонена, като се държи до леглото игла и се повтаря 113-та сура от Корана. Хорем се смееше на тези страхове. Какво ли значат те, след като си познала робството? Вслушваше се в себе си и чуваше как в нея се ражда ново същество. Онова, което беше смес от кръв и тъмнина, което беше страст и стон, сега ставаше душа, блъскаше се в нея, мъчеше се да излезе на свобода, носеше обещания за мъка и болка, но тя ги чакаше с радост – Понеже знаеше, че само най-мъчителните болки ще освободят духа й и ще й дадат чувството за пълна независимост от всичко. Затова хорем не се плашеше от наближаващото раждане и през нощта, когато всичко започна и около нея закоткодякаха тъмните фигури на бабите повивачки, беше спокойна и радостна, а дивите спазми на болката, които сякаш раздираха тялото й, носеха зла отеха. Дори в онези часове на мъки тя никак не можеше да свърже непоносимата болка с съзнанието за неизбежността на новия живот, който трябваше да даде на света. Тя прие като нещо странично, като нещо чуждо слабия вик на младенеца и почтителния шепот на бабите. Момче. В нея всичко замря, тялото е изчезна и вместо него се възцари бездънна празнота. Животът започна да се възвръща едва след известно време с плахото шумолене на първите разтопени пролетни води. Някъде се беше зародила малка, плаха капчица, тя повика при себе си още една и капчиците заподскачаха една след друга, зашортяха в тънка струйка, после в и поток. Живот Някъде зад вратата на блаженството удари тъпан в чест на новородения приемник на престола, удари звънко, радостно и въодушевено, и тя осъзна още едно нещо. Сега е свързана за винаги и навеки с Юлейман. Детето между тях е като капка живот и вече нищо не може да ги раздели. Тъпанът биеше звънко и радостно, както нейното сърце, биеше победоносно, защото това беше победа. Тя не просто оживя. Тя победи. Детето се роди хилаво, плачеше неспирно денем и нощем до задъхване и кривеше на бръчканото си личице, сякаш усещаше върху себе си железния нашийник, родено без сватба, без радости, в тревога и очакване на беда от всички страни. Хорем не даде детето на кърмачки. В гърдите й имаше достатъчно мляко, 17-годишното й тяло беше пълно с живот и искаше да прелее този живот и в сина. Сама се грижеше за него, без да пуска слугините дори да се доближат, и му пееше тихо приспивни песни, които тук никой не можеше да разбере. Закукала куковица до къщата, до стобора, заплакала девойчица до прага на двора. Ой, куковица кукала, но вече не кука. Той, дето и да съм се родила, ще свикна тука детето, пищеше, сякаш в него се бяха събрали всички болки на света. Гълтайки с Кришум сълзите си, тя му пееше за своята сватба. Каквато никога не беше имало и нямаше да има, пееше и за баща си, и за майка си, за младоженеца и младоженката, за шаферите, за дружките, за откупа и венчавката за разплитането на косите и бул, венец, и така както си пееше, отново почувства своята сила, своето могъщество и безсмъртие. Безсмъртието крещеше в ръцете й, тя го целуваше и се смееше радостно и предизвикателно. А в това време над Стамбул се стелеше гъста, лепкава мъгла. Настъпваше зима и в небето зловещо трещяха грамотевици. На земята се бяха наплодили невероятно много гадинки, във водата плуваше умряла риба, птиците умираха летейки, по улиците на града сред хората сновеше безмълвна смърт. Мрачни чуши с просмукани от катран облекла, непрекъснато носеха в черни ковчези нещастни мъртъвци на гробището, по опустелите улици препускаха хиляди псета, като зловещи предвестници на гибел. Тунеяците от султанските дворци се спотейха в тревога – а Харемът, макар и отделен като че ли надежно от целия свят, живееше също в очакване, плахо и настръхнало. Ще проникне ли зад неговите врати и стени невидимата и нечувана смърт? Ще вземе ли и тук жертви и кои ще бъдат те? Ще отнесе ли това немощно дете, отнемайки същевременно и могъществото на малката султанка, понеже тук беше ненавист на самата мисъл, че е една от обитателките на Харема. И то не най-първата, не най-личната. Внезапно се беше издигнала над всички тях. От султана дойде тържествен ферман, написан със златно мастило върху пурпурна самарканска хартия с прикачен златен печат. Във фермана се провъзгласяваше високата воля на повелителя, че синът от любимата му жена Хорем е наречен в чест на великия завоевател, Мехмет, а Хорем от днес трябва да се именува Хасеки, т.е. най-близката, най-скъпата и най-милата на сърцето на падишаха. Бяха изпратени и дарове за султанката, скъпи тъкани и езера на любовта от огромни розови и пурпурни бисери, а също златни монети за новороденото. Три седмици носиха на малкия мехмет златни и тюркуазени подноси скупчени златни монети, да но животът му да е дълъг. Хасеки Хорем се съгласяваше. Ах, дано, дано. Сега беше като Богородица, при която идваха добрите влъхви с дарове. А тъй като даровете й предаваха чернокожите евнуси, това още повече засилваше приликата с онази древна свещена история, от която някога секваше дъхът на малката настася. Велможи, търговци, посланици и пътешественици се покланяха с дарове на малката султанка с надежда за внимание и благосклонност. Ако потрябва, и защита. Отвъд високи планини, широки реки и безкрайни пустини бяха докарани тънки шалове и още по-тънки коприни, съхранили във всяка гънка дъха на необятните простори. От нежните самури и невижданата кожа на морска видра, поднесени от руския посланик Иван Морозов, лъхаха снеговете и мразовете на нейната родина. Върху нея се сипеха скъпи украшения от изтока, най-скъпи тъкани, Съдове и украшения едва ли не от всички градове на Европа, ароматни масла и мазила, всичко необходимо за поддържане на красотата, златни клетки с райски птици, опитомени гепарди и препарирани огромни крокодили, килими и арфи с златни струни. Хорем трябваше да има вече своя съкровищница, за да се пазят всички тези богатства и главният Евнух трябваше да назначи за нея хазнатарка. Една честна стара жена. Която да може да ръководи голямото и необикновено имущество на първата жена на султана, всъщност първата жена на държавата, ако не се смяташе Валидеханам. Когато мълчаливият султан завладяваше тялото на малката рубиня, тя с всички сили защищаваше и бранеше душата си, прикривайки я със златното кръстче. Сега тя трябваше да отдаде и душата си, поне за пред чуждите очи, където са децата ми, там е и душата каза Хорем на султанската майка, като помоли да я заведат пред кадията на Стамбул в света София. Вдигна показалеца на дясната си ръка. Пръста на изповеданието и прие Исляма. На двора биеше големият султански тъпън, радостно известявайки за приобщаването на още една душа към Исляма. Хасеки се поклони на кадията и той притисна към гърдите си с кръстените, като лодка длани в знак на висока почет към нейно величество Султанката. Така посрещаше тя своя повелител, който се връщаше вече от дългия кърва в поход и бързаше към столицата, отново без пишна свита и без триумф, почти тайно, съпровождан от страшния ропот на недоволната войска и зеленикавите трупове, с които поразените от страшната чума войни застлаха пътя му от Родощак чак до вратата на блаженството в Стамбулския дворец. А пред султана летеше неговата повеля да приготвят най-големия подарък на възлюбената хасеки за сина. Невиждана рокля от златоткан брокат, украсена по врата, ръкавите, пазвата и в края на полата с брилянти и рубини, а отпред на шията с огромен изумруд, донесен от Александрия. Този изумруд от 34 дирхеми, 106 и 6 струваше 42 кесе, т.е. 9-10 и 8 златни селима или 80 000 дуката. Цялата рокля на Хасеки струваше 100 000 дуката. Сума, която тогава едва ли би намерила в хазната си една велика европейска държава. Но за султана, чийто доход бе 4,5 милиона дуката, тя не изглеждаше така неимоверна. И като се напомни, че под стените на Родос паднаха тъкмо 100 000 негови войни, то цената на тази невиждана рокля намираше и своето, макар и кърваво, покритие. А за себе си Сюлейман съчини едно малко стихотворение. Безброй пъти повтарях. За моята любима рокля ушите. Най-отгоре слънцето служете, а луната за хастар от облаците бели пухна с от синевата морска нишки изтъчете, за копчета звездите при а от мен и лици направете. Хасеки с роклята, пазена от всички капуджии и бустанджии на големия дворец трябваше да чака Султана в тронната зала, изправена до широкия златен трон на падишаха, зад прозрачна зла тотка на завеса. За първи път в цялата история на османовци султанска жена се допускаше до трона. До вчера още неизвестна Рубиня, а днес всевластна повелителка, приближена и нечувано възвисена, сред осъдителен шепот, упреци и спотаени хули, тя стоеше, гордо вдигнала главицата си с разкошните златни коси, които упорито не искаха да се скрият под скъпоценното покривало, с лице, закрито от тънко бяло фередже, над което очите й горяха с такъв блясък, че затимняваха огромния изумруд на приказната ирокля. Султанът се появи тържествено облечен, с златен кафтан, с четири ръкава, в още по-висока от друг път чалма, с златна сабя от страни, обсипана с огромни брилянти и рубини. Хасеки му се поклони до земята и целу на сърмените му чизми, но той не й даде да му целуне ръката, като я постави на коленете си, сядайки на трона, на прадедите. Не след дълго, отново нарушавайки обичая, отиде в покоите на Хорем и там, като гледаше сина и младата майка как го храни, долепи устни до нейната нежна гръд, налята с мляко, живот и щастие. А през нощта лежаха, плътно притиснати един към друг, смееха се от щастие и страх, че биха могли да не се срещнат повече и Хорем окоряваше султана за дългата разлъка, като се оплакваше от непоносимата самота. «Пак ли ще отидете на вашата война?» Разпитваше го тя Нима и султаните са като всички мъже, че се хвърлят от войната към любовта и отново от любовта към войната. «Султаните може би са най-нещастни», смееше се той. «Но аз няма да те изоставя повече». «Искам да бъда с теб и в рая, за да те гледам винаги». А какво ще стане, когато остарея? Когато престана да бъда желана? Когато около мене се възцари тишина? Зад вратата на блаженството тишината е толкова непоносима, че не е способен да я разкъса звика си, дори шех заде Мехмет. Само вие можете да ме спасите от нея. Султанът не можеше да познае своята малка руксоланка завари съвсем не онази жена, която бе оставил преди половин година. Какво искаш? Кажи, само за тебе няма нищо невъзможно. Ваше величество, задъхвам се като в клетка. В клетка ли? Привикнала съм на простори. Те се блъскат в кръвта ми като вратите на двореца при буря. Принадлежат ти най-големите простори на света. Ти си хасеки. В твоите крака е една държава, каквато светът не е виждал. За какво ми е държавата? Нима на човека държава му трябва, а какво му трябва? Обикновено щастие. Обикновено. Какво е то? Да дишаш, да се смееш, да отиваш където си искаш, да правиш каквото ти хрумне. Той се разтревожи и я погледна в очите. Какво би искала да правиш? Къде да идеш? Тя се смееше. От вас? Никъде, повелителю мой. Но казваш такива неща. Толкова дълго ви чаках. Дочакаме. Сега бих искала да съм с вас непрекъснато. Ти си с мене. Понякога и там, където никой не подозира. Ти ме посрещна в тронната зала. Това е твърде тържествено. На жената понякога и се иска най-проста радост Кърмиш сама сина. Каква по-проста радост? Наистина. Но тази радост е също много висока. Той все повече се очудваше. Приех и сляма, но все още съм запазила спомени за своите празници. Току-що настъпи новата година за неверниците. Във вашата столица се зачитат всички вери. Знам, че флорентинският посланик е уредил в двореца си тържествено посрещане на новата година. Там са били и приближени на ваше величество. В неделя ще празнуват венецианците. Нека празнуват. Бих искала да бъда там с ваше величество. Тази жена, която току-що беше надянала най-скъпата в историята на човечеството Рокля, посягаше към нещо още по-голямо. Но това, за което молиш, е невъзможно. Строго каза султанът, любовта ми към тебе е безгранична, но само в моя свят, а не в чуждия. Нима вашата столица е чужд свят. Властта налага изисквания, пред които са безсилни дори султаните там няма да бъдете султан. А какъв ще бъда тогава? Ами, тя се замисли за миг. Ами, морски курсар или разбойник, а може и млад зурнаджия, както пожелаете. Луиджи Грити урежда в дома си маскарад, там всички ще бъдат преоблечени, с закрити с маски лица и никой няма да познае кой сте вие, коя съм аз. А ти би ли искала да идеш? Анима, вие не искате да доставите малка радост на своята хорем? Нали е казано? И Аллах им даде да видят блясък и радост с улеймани с хъмка, снисходително. Тази жена има непредпазливостта да се позовава на свещената книга. Там е казано, търпеливо напомни той, търпи с добро търпение. Казано е още, и наистина, той е твърд в любовта си към благата. Хорем само разтърси коси като нямаше намерение да губи състезанието даже с такъв познавач на Корана, като султана, макар и да нямаше никакви надежди за победа. Но и султанът още не знаеше напълно с кого има работа. А кое ще ти даде да разбереш какво е тя? Бързо попита Хорем. И кое ще ти даде да разбереш какво е нощта на могъществото? Нощта на могъществото е по-добра от хиляди месеци. Това не са думи на поет. Малко вярвате. Строго каза Сюлейман но не и думи на прорицател. Малко разбирате. Веднага му отговори Хорем. Тази жена можеше да предизвика възхищение дори у мъртвия. Султанът дълго мълча. Трябва да помисля. Хорем се галеше на своя повелител, обгръщаше врата му с тънките си пръсти и гаделичкаше ухото му с целувки. Проникнах в книгохранилището на Ваше Величество, и разгърнах всичките 20 кърпички и брокатени платчета на Мухамедието 107 на Язаджиогло. Прочетох тази съкровищница на Исляма и видях на една от страниците следи от дима, излизащ от сърцето на Язаджиогло от горещата любов към Бога. Така, като търсех изворите на вашата безкрайност в историята, аз мислех за вас, ваше величество. И ако отидем на маскарада, Обещавам ви да кажа там цялата и ляхнаме на Великия суфиатар, понеже кой знае защо ми се иска да вярвам, че вие ме обичате така, както Хоремшах е обичал своя малък роб джавид. Но аз не искам ти да изгориш като джавид, измърмори оплашен Сюлейман, чувствайки, че тази невероятна жена го води така уверено, както малкият етиопец води огромния султански слон. Така се осъществи странният каприз на Хорем и в неделя през нощта сред 300-та гости на блестящия Луиджи Грити, преоблечени в най костюми, се появиха, охранявани от няколко десетки преоблечени дилсизи, един висок плещест курсар с много широки бели шалвари, с синя риза и тесен елек, извезан с сърма и гайтани, с червена чалма с цял сноп пера над нея, скрит под чудовищната маска на канибал, а до него малка гъвкава циганка, Цялата в червено, с тясна маска на лицето, оставяща незакрити изразителните й уста, които щедро даряваха усмивки на всички страни. Огромната зала в разкошния дом на грити беше подредена в строго античен стил. Нищо излишно бял мрамор, бели статуи, ниски бели резбовани масички и ложа край тях за гостите. Напитките и огощенията се поднасяха в чудно красиви сребърни съдове. Дори у Султана нямаше такива съдове. По покана на грити отвъд морето бяха пристигнали венециански актьори на чело с Анжело Мадуно, за да представят историята на любовта на Амур и Психея. Грити, облечен като дебел паша, скрит зад червена маска, изпод която беше спуснал огромните си мостаци, обсипани с бляска в прах, минаваше от един гост към друг, приветстваше ги, гощаваше ги и ги развличаше. Попита курсаря, не би ли могъл да му отстъпи своята малка циганка, но малката циганка сама отговори, че не ще замени своя курсар, дори и за райските врата. Любовта на Амур и Психея се смени станци на млади туркини, облечени толкова прозрачно, че мъжете забравиха дори за хубавото вино, което Грити наливаше с истински търговска щедрост. Но въпреки това гостите не забравяха да навестят ложата, в която се беше разположил притежателят на червената чалма, за да изразят поне с намек уважението си. Сякаш за никого не беше тайна, кой се крие зад тези дрехи и коя е неговата спътница, преоблечена като циганка. Няколко пъти се приближи и любимецът на султана Ибрахим, издокаран като млад хафас, в скромно зелено облекло, с тясна зелена маска на очите, с бели зъби и червени устни. Той предпазливо стоеше по-далеч от циганката, не отправеше към нея нито дума нито поглед плахо я е, заобикаляше. Та дори Сюлейман забеляза не без задоволство това и на шега произнесе една газела на Хамди челеби за красавицата и ходжата. Тя хванала ходжата в капана и казала «О ти, който палиш огън в душите! О, друже, ти ме хвана и ме изви като сноп! О, друже, ти загуби разсъдък от нощната чернота на моите коси! Дори и без криле сърцето лети като птица, ти се изхитри и пусна любовта!» и тя попадна в примката, после малката циганка скочи на масата сред чудните сребърни съдове и със звънлив глас започна да произнася и ляхна мето то на персийския суфиатар. За това как на едно грандиозно пиршество в двора на Гурганския шах, хорем шах, знаменитият поет Фахр, автор на поемата Вие и Рамин прочел прекрасни свои стихове и опияненият шах му подарил любимото момче роб на име Джавид. Но фахр знаел, че на сутринта, когато изтрезнее, шахът ще съжали за своя подарък. Затова в желанието си да запази роба на шаха, той затваря момчето в подземието, където има само един вход през една врата на пода до трона. Ключа предава пред двама свидетели на придворен велможа. На сутринта Хорем шах, като узнава за постъпката на поета, го хвали за неговото великодушие. Той взема ключа и отива към подземието и намира там само купчи на пепел. През нощта, паднала свеща и дюшечето, на което спал Джавид, се запалило и всичко изгоряло. Хоремшах се затваря в отчаяние в подземието и прекарва там цялото време в молитви, а поетът Фахр, ужасен от случилото се, отива в пустинята, броди из нея и съчинява още по-прекрасни стихове. Персийският език на циганката беше твърде напевен и в него не се долавеше сухото шумолене на пустинните ветрове, което придава неповторима страст на сладкодумните поети. Но тази напевност се превърна в неочаквано очарование, което още повече се подсилваше от очарованието на малката циганка. Нейният страшен курсар замърка доволен, когато тя скочи от масата отново при него, но в този момент набрал смелост – пред тях се появи белозъбият Хафас в зелено и помоли курсаря за разрешение да потанцува с неговата циганка. А кой ще танцува, ти или тя? Попита курсарят, предварително предвкусвайки объркването на Хафаза. Нека той застане стъпан като евнух, а аз ще танцувам около него. Наклони се към ухото на курсарят циганката. Така ли искаш? Не повярва той, понеже защо и трябваше на хорем и тук да се връща в паметта си към харемните танци. Що ме така, тогава нека той вземе тъпана. Ама аз не зная как да бия, оплаши се хафазът. Така както аз ще танцувам, изгука циганката. Грити лично домъкна на огромен тъпан за хафаза, удари го за проба с бухалката и добузи, удари още веднъж и силно се разсмя. Хафас Ибрахим приклекна на едно коляно и замахна, Малката циганка се понесе край него, като се извиваше гъвкаво и леко, завърташе се все по-бързо и все по-близо до злополучнията панджия. В ръката й се появи от някъде парче прозрачен муселин. Тя игриво размаха тази кърпичка, като едва не закачи изпотения хафас. Та дори и Ибрахим, въпреки своята дързост и наглост, разбра, че става нещо твърде опасно за него – и ако султанът досега не знаеше как е попаднала в харема му Роксолана, то днес вече можеше да узнае, твърде зловещо се държеше султанката, все повече затягаше примката около него, започвайки с тази поема намек и завършвайки с този танц, в който той от глупост се впусна сам. «Ваше Величество!» – зашепна Ибрахим, като се мъчеше да стори това незабелязано. «Ваше Величество!» Познахте ли ме? Аз съм Ибрахим. Познахте ли ме, ваше величество? Тя размахваше кърпичката с още по-голямо увлечение, отметна глава назад в екстаз, изви нагата си като змия и пророи през разтворените си уста, нито на Ибрахим, нито на някой друг. Не ви познавам? Аз ви подарих на Султана, ваше величество. Отчаяно шепнеше Ибрахим. Простете ми, ваше величество. Не ви зная. Не ви познавам. Аз съм Ибрахим. От преданост към падишаха. Никога не съм ви познавала. Само от преданост. Не искам да ви зная. Тъпанът замлъкна. Циганката леко подскочи при курсаря, подаде му почтително прозрачната кърпичка и той обви с нея дългата си шия. Не скриваше удоволствието пък и можеш ли да скриеш величието на властта, в каквито и дрехи да я облечеш. 107 книга за живота на Мухамед Бележка на преводача 106 най-разпространената в средните векове сребърна монета с надписи от Корана и единица за тегло, равна на 3,1 грама. Бележка на преводача 105 Парцели земя Бележка на автора. 104. Наименование на северната част на Арабския полуостров, където се намират двата свещени за мюсулманите града Мека и Медина. Бележка на преводача. 102. Преразкази наказано и извършено от Мохамед. Бележка на автора. 103. Привърженици, последователи на пророка Мухамед. Бележка на автора 101. Хвалебствено стихотворение близко до Ода. Бележка на преводача. Властта. Кое е по-добро за властелина? Да вселява любов или страх? Кое е по-полезно за него, да го обичат или да се боят? Да се постигне едновременно и едното, и другото е невъзможно, затова се налага да се избере второто да се държат поданиците в страх. Когато става дума за верността и единството на поданиците, властелинът не бива да се бои, че ще се прослави като жесток. Като прибягва в някои случаи към жестокост спрямо отделни лица, той постъпва по-милостиво, отколкото тогава, когато поради прекомерна снисходителност допуска безредие в цялата държава. Властелинът не бива да проявява великодушие и щедрост до такава степен, че те да му навредят. Той не бива да се бои, че ще го осъдят за пороците, без които е невъзможно да запази властта си, понеже има пороци, благодарение на които властелините постигат сигурност и благополучие. Като принуждава всички да се боят, властелинът не трябва да предизвиква към себе си омраза. Твърде лесно е да вселява страх, без да предизвиква омраза, ако не посяга на имуществото на поданиците си и на честа на техните жени и дъщери. Хората прощават и забравят дори смъртта на най-близките си роднини, но не и загубата на имуществото си. Презирани са само онези властелини, които се оказват нерешителни, непоследователни, малодушни и лекомислени. Хората мъстят само за незначителни обиди, а жестокото потискане ги лишава от тази възможност. Затова всички жестокости трябва да бъдат решителни и бързи, а пък благодеянието трябва да се прави бавно, за да имат поданиците възможност и време да го оценят с признателност. Съществуват два начина за постигане на най-висшата цел – законът и насилието. Първият е човешки, а вторият – на дивите зверове – Властелините трябва да умеят да използват и двата начина, на което ни учат още древните народи. Ахил и другите герои от древността били обучавани и възпитавани от Кентавара Хирон, получовек-полукон, т.е. още в процеса на възпитанието в тях били залагани и двете начала човешкото и животинското без които е невъзможно да си представим един властелин, както и един добродушен разбойник. Така беше писал флорентинският секретар Николо Макявели, съвременник на Леонардо да Винчи, Микеланджело, Рафаело, Тициан Лутер, Томас Мор, Дюрер и Томас Мюнцер. Човекът, видял коварството и жестокостта на папа Александър Борджия и Юли II Римско, на християнските владетели Карл V Римско и Франсуа I Римско, на султаните Селим и Сюлейман, усетил дима от огньовете на страшния турквемада и чул печалния звън на веригите, в които бяха оковани робите по същите унези земи. Където беше процъфтявало изкуството, където бяха издигани разкошни здания и писани велики книги. 400 години ще обвиняват Макиявели в цинизъм, забравяйки, че той е бил само един наблюдателен секретар на своето време и честно е разказвал на потомците за цинизма на това време. Везират Руксулани – една дума, която за Европа до вчера не означаваше нищо. Някакъв народ, народец или племе беше това. Някъде на изток. Изгубени из безкрайните степи, където някога са били скитите, сарматите, кимерийците и аланите. Византийците бяха писали за Тавроските. После по света проечаха думите Киев и Рус. Но Роксулани украинци, подхвърлената случайно преди две години в безистена от Павло Загребелни. Търговеца Луиджи Грити Дума Роксулана беше почти забравена и изчезнала заедно с малката златокоса девойка. Но ето, тя се яви пред света, внезапно като нова султанка с нечувана власт и светът поиска да узнае коя и откъде е. Венецианският байлов Стамбул Пиетро Дзено беше от хората, които трудно можеха да бъдат очудени с нещо. Беше слушал още от баща си твърде много за чудесата на Персия, а сам дълги години беше провидур на Венеция, то в Дамаск, то в Александрия, то в градовете на Пелопонес, то в Котор. Това чудо на Адриатика, което по своята необикновеност можеше да съперничи с самата Венеция. През дългия си живот Пиетро Дзено като че ли се бе нагледал на всичко, но дори и той не беше чувал жена на източен владетел да е стояла до трона му по време на тържества или пък да се е забавлявала цяла нощ на карнавал сред неверници. Коя е тази султанка? Защо има такава власт над султана? Посланникът обсипваше с въпроси Луиджи Грити. Грити доволно присвил ко. Можете да доложите на съвета на десетте, скъпи Дзено, че именно аз я купих за султана. Вие? Невероятно. Как е могло да стане? По-точно казано, купувах я не за Сюлейман. И не тък му тази девойка, а просто една красива роксоланка. Дадох капаро на един стар мошеник и му наредих да докара от роксоланите нещо необикновено. После отстъпих момичето на моя приятел Ибрахим, втория човек в империята. Ако не се брои султанката, това те първа ще видим. Продадох девойката на Ибрахим, а той, след като не се справил с нея, не можал да измисли нещо по-добро, освен да я подари в харема на султана. И султанът знае ли за това? Струва ми се, не. Ами ако узнае. Късно е. Освен това, защо му е да знае? Вие разказвате невероятни неща. Може ли да има нещо невероятно в тази невероятна страна? Пишете по-бързо на Дожа, че вие пръв сте узнали происхода на странната султанка, която може занапред да има твърде странно влияние на Цюлейман и че истинското ѝ име е Роксолана. Роксолана ли? Защо Роксолана? Нали е Хасики? В Харема я наричат още Хорем, т.е. веселата. Понякога е рушен. Сияещата. А Хасики това е титла. Дори и на еничарските аги дават такова звание за да покажат, че човек стои по-близо от всички до султана и му принадлежи като собствената душа. За Европа нека бъде Роксолана. Само едно ваше донесение до Венеция и светът ще научи за още една могъща жена. А какво ще стане с правото ви на кръсник? Отстъпвам го в полза на Пресветлата република. Засмя се Грити. Аз съм великодушен, както всички търговци, щом не става дума за печалба. Още не се знае какви ще са печалбите от тази жена, избър Боридзено. Добавете и каква вредата, възкликна Грити. Ние с вас присъстваме на раждането на едно величие, запомнете думите ми. Вземете дори легендите. Жената е създадена от реброто на мъжа. Една богиня се ражда от главата на Зевс, друга от морската пяна. Ако я се е родила от робство, побеждавайки го и достигайки най-големите висоти на властта, бих ви посъветвал да проявите внимание към тази жена. Вярно, още никой не знае какво обича тя и към какви подаръци има предпочитание, пък и трудно е човек да се надпреварва по щедрост с Юлейман. Чухте ли за роклята от 100 000 дуката? Не само чух, но я видях със собствените си очи на тържествения прием в тупкъпа. Тогава нямам какво повече да ви кажа. Неизвестно как, но слуховете за непостижимото влияние на Хасеки Хорем или Руксулана върху султана се разпространиха почти мълния носно в столицата. Руският посланик Иван Морозов, който донесе от великия московски княз послание за дружба и мир, беше приет от Пири Мехмет Паша с подобаваща тържественост, но без обещания. Всичко зависи от милостта и волята на негово величество Падишаха, каза великият везир. Но някой подхвърлил, че би трябвало да се поднесат дарове не само на султана, но и на султанката и Морозов подбраза хасеки на изкъпоценни червено-черни самури. След Родос, отношенията между портата и Търговската република Добровник се влушиха. Султанът не можеше да прости на Дупровчани, че техните военни кораби не му помагаха в превозването на войски за острова. Освен това, сред пленените защитници на крепостта се оказаха няколко души, които се назоваха търговци от Добровник. Това беше предостатъчно, за да се повиши незабавно митото на добровнишките стоки, Корабите от Добровник се преследваха жестоко в турските води, грабеха се стоки, вземаха се в робство хора. От Добровник в Стамбул пристигна пратеничество, но никой не искаше да го приема. И отново някой подсказа: Да се поднесат дарове от скъпи тъкани на младата султанка, може би това ще смекчи суровия султан. Хорем отново беше бременна. Синът Мехмет беше толкова хилъв, че всички чакаха. Ако не умре от собствената си хилавост, чумата непременно ще го прибере. Но хладните ветрове разпръсваха гнилия дъх на стамбул. Чумата отстъпваше, дребосъчето мехмет, макар да пищеше от неизвестни болки, опорито се вкопчваше в живота. А малката хорем, като че ли за да се затвърди окончателно и да победи всички свои зависници и неприятели, се готвеше да подари на Султана още един син. Султанът отново не искаше да вижда никого, освен своята хурем, прекарваше нощите с нея, а дните отдаваше на грижите за справедливостта, съветваше се с мъдреците за подобряване и потвърждаване на законите и не споменаваше повече за война, сякаш беше забравил, че неговата огромна войска, събрана само за нови и нови завоевателски походи, незабавно ще се разпадне, щом само спре грабежите си когато в съвета и авезирите Шкембелията Ахмед Паша, който, измествайки всички, се стремеше към поста на Велик Везир, крещеше, че е време да започнат нов поход, султанът спокойно казваше. Нека малко полегне прахта. Каква прах? Неразбиращо полеше очи към членовете на дивана Ахмед Паша. От великите походи на повелителя на века. Спокойно се усмихваше старият пир и мехмет паша. Нима новият керван трябва да чака да засъхнат камилските лайна от стария, не мирясваше воинственият ахмет паша. Султанът мрачно прекъсваше нетърпеливия везир. Тревата, която расте твърде бързо, клюмна от собствената си тежест. Штом дори в дивана се беше възцарило обезредие, можеше ли да става дума за ред в държавата? източните провинции, където зверски жестокият Ферхат, Паша, унищожавайки бунтовниците, беше изпоклал дори кърмачетата, непрекъснато възставаха и теглеха към казалбашите. От Египет се наложи да бъде върнат Мустафа Паша, за който дотягаше с молбите си Сюлеймановата сестра Хафиза, и сега там отново се възраждаше за плахата на мамелюците. Великият везир Пири Мехмет възлагаше всички надежди на закона – но беше нужна още и сила. Държавният печат трябваше да се държи от ръка, която можеше да държи умело и меч. Но къде беше тази ръка? Пири Мехмет под псевдонима Ремзи, т.е. Загадъчния, съчиняваше мистични стихове, намирайки в тях обежище за измъчената си душа. В съвета и везирите наред с султана и пълните с сили 40-годишни везири, той изглеждаше изнемощял, равнодушен и стар. Сюлейман всеки път ставаше свидетел на ожесточени спречквания между Ахмет Паша и Великия Везир. Двамата султански зетюве, Мустафа Паша и Ферхат Паша, изчакваха как ще свърши всичко това, като всеки от тях беше готов, издебвайки момента да скочи и измъкне държавния печат от старческите ръце на Пири Мехмет. 40-те години са границата за мъжа. Ако до тогава не си постигнал нещо, няма ти да го постигнеш, понеже в живота всичко се извоюва със сабя, държана от здрава ръка. Кой сравнява гнило високо дърво с дърво, покрито с гъсти клони? Възкликва и ги Ахмет Паша, подлагайки под широкия си гръб едва ли не десетина брокатени султански възглавници. Ако мечът на човека не може да бъде мокър нито от кръв, нито дори от пот, как може такъв човек да държи в ръце държавния печат. Аз съм повода, когато слушат и Камилата, и Камиларят спокойно отговаряше Великият Везир, а ти кой си? А аз съм Оня, дето разсича поводите и ти разваля съня. Къде остави свинете на майка си? Питаше язвително Пири Мехмет, намеквайки за християнския происход на този пришелец. Пасат с магаретата на твоята майка, и когато идем на пазбището, ще те видим сред тях. Ибрахим, който съпровождаше султана навсякъде, не се намесваше в разприте в дивана, беше сдържан и внимателен с всички, седеше тихо и само слушаше, като се усмихваше учтиво и показваше незаинтересованост. А в същото време се тревожеше все повече и повече, чувствайки, че скоро трябва да стане нещо важно, но къде и какво не знаеше дори и той, тъй като Сюлейман не споделяше намеренията си с никого. Може би ги споделяше с Хорем. Но тя отблъсна Ибрахим грубо и безжалостно. Или с Деханам. Слуховете противоречаха на това предположение. След Родос Сюлейман направи за Валидеханам единствената отстъпка. Върна в Стамбул чубан мустафа Паша. Но Ибрахим все едно трябваше да си подсигури подкрепата на султанската майка, понеже тя знаеше тайната на Хорем и, както и младата султанка, държеше съдбата на любимеца на султана в ръцете си. Ибрахим помоли чрез главния евнух да разговаря с Валидеханам и султанската майка го прие още на другия ден, но когато той подхвана как беше подарил някога на Харема Рубинята укритика. Тя го изгледа удивена и тъмните й устни се размърдаха почти презрително. Не си спомням това. Привичната сдържаност измени на Ибрахим и той едва не извика. Ваше величество! Как сте могли да забравите? Нали ви предложих? Посъветвах се с вас. И вие... Не помия това. Повтори хладно валидаха нам, като закриваше лицето си с бялото фередже, сякаш поставеше преграда между нея и гърка. Ибрахим разбра, че не може да си отиде просто така от тази загадъчна жена. Хвана се като за спасителна котва за думите от Корана. Казано е, ако няма други свидетели, освен тях самите, то свидетелството на всеки от тях е като четири свидетелства на Аллах, че той е правдив, а петото е, отговори Деханам с думи от Корана – че проклятието на Аллах е върху него, ако той е лъжец. Ваше Величество бях ръководен от любов и преданост към падишаха. Не помня това. Опорито повтаряше жената с тъмните устни, като не позволяваше на Ибрахим да се доближи до нея с искреността си нито на педя. Само от любов и преданост, Ваше Величество, само от любов. Нито обещание, нито гаранция, както и от Хорем. И двете се оказаха по-хитри, отколкото предвиждаше гиркът. Държаха го в ръцете си и не искаха да го изпускат без подходящ случай. Но за сега не го издаваха на султана и той трябваше да се възползва от това. В разговорите, вечерите и разходките с султана Ибрахим, разбира се, имаше предимство пред всички приближени, но все едно виждаше, Душата на Сюлейман си остава за него тайнствена и скрита, както и за останалите. Никой не знаеше какво ще каже султана днес, какво ще заповяда утре, кого ще възвиси и кого ще накаже. Той се смееше, когато Ибрахим изнамери три дебели джуджета, подстрига им брадите като на Ахмет Паша, облече ги в комедиански везирски халати, даде им дървени саби и ги накара да се бият пред Сюлейман. Съпровождайки султана в крайморските градини. Е, и какво? Ахмет Паша продължаваше да оскърбява всички в дивана, а Ибрахим трябваше да седи мълчаливо, защото беше само един главен соколар. Освен това, принадлежеше към Еджнеби пришелците, както презрително ги наричаше Пири Мехмет Паша. Заявявайки веднъж неочаквано, че в дивана са останали само двама чистокръвни османци самият султан и той неговият велик везир. Не бе имало още случаи велики везири да са ставали хора от чужда кръв. Сега неотвратимо надвисваше такава опасност и до голяма степен за това беше виновен и самият Пири Мехмет. Не измоли ли той някога Султан Селим да направи везир мустафа паша? И не забеляза ли пръв храброста на ферхат паша? А не беше ли назначен пак по негов съвет Ахмет Паша за румелийски Бейлербей? Сюлейман беше получил тези чужденци като наследство от баща си заедно с Пири Мехмет. Османецът Касан паша беше вече в дълбока старост и беше принуден да напусне дивана. Сега ще иде да си почиват и той Мехмет Паша, и тука ще възцарят тези босненци или българи, потурчили се християни, вероломни и подозрителни в своята ненаситност. Не чакай вярност от оня, който веднъж вече е изменил. Тези хора само се суетят в подножието на могъщата каменна стена, издигната от османовци. Никой от тях не може да се възкачи на нея. Бият се, за да застанат по-близо от всички. И толкос. Султанът също знае това, затова слуша с такава досада на лицето ежбите в дивана. И никой не знаеше, че Сюлейман си има на кого да доверява своите държавни работи и кому всеки път да разказва за къвгите в дивана и за недоволството на еничарите, които не можеха да мирясат след Родос, понеже за тях победа без плячка беше по лоша от поражение и загрижите си из властта, понеже колкото по-безгранична беше тя, толкова по-безгранична беше и зависимостта на онзи, който разполагаше с нея. Механизмът на властта се осложнява и разраства дори тогава, когато изглежда, че ти като че ли с нищо не способстваш за това. Само в Султанския дворец Тупкъпа имаше 2000 придворна прислуга. 40 000 беше дворцовата гвардия, 30 000 еничерската пехота и 10 000 конни спахи. Десетки главни писари и стотици обикновени писари и сумати девтердари само в Стамбул. Нали освен четирите главни данъка, трябваше да се събират други 93 данъка и ангарии. Съществуваше дори длъжност главен надзирател на всички доносници. Навсякъде трябват мъдри хора за държавата не са достатъчни само войниците. Завоюваната земя само тогава носи полза, когато дава доходи. Те могат да се вземат само сум. А откъде да се вземат толкова мъдри хора? Вашият разум, ваше величество, се простира над земята, както златоносен облак над полята и градините, вглеждаше се в строгите му очи хорем. Малката главица се свежда на дългата шия под тежестта на червените коси. Тънката бяла ръка, сякаш защитавайки се, палаво е насочена към Сюлейман. Прекрасното младо тяло се извива като змия, забелязала опасност. Ваше величество, от вашата мъдрост трябва да е доволна цялата ви държава. А предаността? Когато бръснарят бръсне главата на султана, пазят го двама капуджи и оголени саби. А каподжиите ги пазят четирима верни дилсизи. А пък дилсизите ги следят 16 още по-верния канджии. Къде свършват подозренията? На кого да вярваш? Същото е и в султанската кухня. Същото е и в Харема. В цялата държава. След Белград е невъзможно да се намери замяна на стария Мехмед Паша. Кого да поставиш? Поставете любимеца си Ибрахим, Ваше величество. Ибрахим? Той е най-предан. Откъде Ви е известно, моя Хасеки? Някои неща се разкриват пред жените от само себе си. Освен това, не съм ли жена на велик повелител, трябва да знае едно друго в тази държава. Погледнете тези кожи, сякаш са живи, миришат на мразове, на свобода и горски дух, във всяка власинка трепти живот. Това е подарък от московския посланик. Зная. А знаете ли, че преди да се поклони на Ваше Величество с дарове от Великия Московски княз и да поднесе на Вашата рубиня тези редки кожи, посланикът трябваше да раздаде подаръци на чаошите, които го поздравиха с пристигането на слугите, които му бяха занесли от Ваше Величество и от Великия Везир храна, на вратарите и слугите на Великия Везир, на стражата, гончиите, конярите и всички драгомани Юнус Бей, Махмуд Бей, Мурат Бей и Мехмед Бей. Така повелява обичаят. Когато обичаите са твърде много, тогава възникват злоупотреби посланиците трябва да се възпират. Шахът на казалбашите беше изпратил при нас пратеник, съпровождан от 500 конници. Цяла войска. Пуснах го в Стамбул само с 20 наслуги, слуги, а останалите оставих на онзи бряг на Босфора. Стига ни собственото величие. За вашето величие са нужни най-преданите, мой повелителю. Ибрахим е чужденец. Не е османец. Грък е. Как се отнасяте към великият Джеля Лединруми, светли повелителю? Това беше любимият поет на Мехмет, завоевателя и султан Селим. Аз се осмелявам да посещавам библиотеката на завоевателя и вашата, мой повелителю. И макар, че не умея още да разбирам както следва драгоценните писания, но нещо вече схващам. Там прочетох следното. Веднъж шейх Салах един наел зидари турци да му изидат ограда на градината. Руми казал, че за тая работа са нужни зидари гърци. Турците трябва да се викат само да разрушават. Горчивите слова на Руми не трябва да се отнасят за всички османци също и за всички гърци, Ваше Величество. Но достоинствата на Ибрахим на вас са по-добре известни, отколкото на всеки друг. Може би великият поет е писал тъкмо за такива. Неочакваното застъпничество на Хорем за Ибрахим наведе Сюлейман на мисълта да се посъветва с Валиде Ханам. За да окаже на майка си особена чест, султанът я навести в покойта й, където всичко му беше познато – белите килими, ниските масички, сурите на Корана, изписани с злато по разноцветните прозорци, кадилниците и светилниците, Коранът на скъпоценната поставка и мраморният шадраван. До шадравана, небрежно метната на пода, лежеше голяма бяла кожа от непознат звяр. «Какво е това?» – попита султанът. Подарък от руския посланик. Бяла мечка. Нима има бели мечки? Те живеят край ледовете. Това е рядък звяр. И много скъп. Посланиците пълнят щедро покоите на моя харем. А кой ще напълниха зната ми? Не мога да ви бъда съветница, мой властни сине, каза Вали като му подаваше чашка с шербет. Нали, знаете, жените умеят само да харчат парите а не да ги събират. Вашата хорем го доказва всеки ден. Вие не обичате хасеки. Това изпълва сърцето ми с болка. Обичах жената на вашите първи деца. Хасеки съм принудена да я почитам, тъй като я нарекохте башка дъна. Седяха и дълго мълчаха като врагове. Надпреварваха се да мълчат и никой не искаше да отстъпи но султанът беше дошъл за съвет, пък и освен това беше син на тази властна жена. Ваше Величество, той леко склони високата си чалма пред Валидеха нам, кого от моите приближени бихте посочили като най-предан? Тя дълго не отговаряше, наслаждавайки се поне на краткотрайната зависимост, в която султанът доброволно се поставеше пред нея. А може би чакаше, че Сюлейман няма да издържи и ще повтори въпроса си но и той беше син на майка си и подал се веднъж, нямаше намерение да го прави повече. Най-сетне тъмните уста се разтвориха и от тях излетя една единствена дума. Ибрахим. Без да се наговарят, Валидеханам и Хорем назоваха един и същ човек, за когото вече толкова време опорито мислеше Сюлейман. От Венеция дойде вест, че за Дош на Пресветлата република е избран старият Андреа Грити, бащата на Луиджи. Само за един ден от обикновен стамбулски търговец той стана син на Дош. Освен с богатство и разкош се здоби и с положение, каквото досега не можеше да си купи за никакви пари. По съвета на Ибрахим Султанът при Луиджи в покоите край морето, където имаше подбрана прислуга и няколко глумци за забавление на султанските гости, но и те, след като показаха как Ахмет Паша размахва сабята и пръска слюнки на съвета на везирите, домогвайки се до държавния печат, бяха отпратени и Сулейман прекара нощта с вино прозрачно, като око на петел, със своя любимец и с най-богатия след султана човек в Стамбул султанът не се очуди много на широките познания на Грити. Този човек стоеше между два свята, с единия си крак при мюсулманите, а с другия при християните. И ако не си мързелив, гребеш с пълни шепи и от тук, и от там, като послушно агънце, което суче наведнъж от две майки. Друго смая султана. Осведомеността на Луиджи Грити за положението в неговата империя, дори по нейните най-отдалечени земи. Откъде имате тези сведения? Аз съм търговец. Но нали аз съм султан? Султанът не винаги стои на едно място, принуден е да ходи и на завоевателни походи. А търговецът си седи на място, при него идват стоки, а с тях и вести. Вестите също са стока. Можеш да ги пуснеш в оборот а понякога да ги съхраниш в Кер, Вансарая, 108 до сгоден случай, но добрият търговец никога няма да ги пренебрегне. Аз съм роден в Стамбул, затова имам основание да се смятам до голяма степен за османец. Наистина от друга вяра. Но тази земя ми е скъпа. И не ми е все едно дали ще бъде богата или ще остане опустошена и изпотъпкана, както я бяха стъпкали селджуците. След тях Тимур, а сетне. За съжаление, всеки път се сбъдва старата поговорка. Където стъпи турски кон, там трева не расте, завоевателя превзе Константинопол. Селим Страшния, Сирия, Египет и Хиджаз. Кръкът на Ваше Величество стъпи на брега на Дунав и на Родос. Но прибавиха ли нещо новите земи в хазната? Кой и кому ги раздаде? Земите се раздават за заслуги на моите белербеове, каза султанът, Или искате да ми съобщите нещо ново за това? Грити притисна към гърдите си ръце, отрупани с пръстени с капоценни камъни. Наистина, както е казано във вашата свещена книга, не увеличавай нищо от ираните, освен заблудите. Но който раздава земя, той пръв получава и печалбата. Нито една държава в Европа не владее толкова земи, колкото високата порта, и защо тогава тя не разполага сама с тях, а ги поверява на белербейловете? Променете този ред, Ваше величество, и ще получите два пъти по-големи доходи само от държавните земи. Струва си да се помисли, съгласи се Сюлейман. Държавните работи са оставени без необходимия надзор, продължаваше Грити. Без да обръща внимание на отчаяните жестове на Ибрахим, който се боеше от султанския гняв, тъй като в случай на нещо той би се стоварил най-напред върху него, а не върху този самоуверен търговец, зад който вече стоеше и високото покровителство на венецианския дож. Вие се ограничавате сега с един доход само от някакви си 3 милиона дуката, а между другото и най-беглите сметки увеличават тази сума на 7. Та дори и на 8 милиона. Ето, Ваше Величество. Данъкът от християните и подукат от глава на населението от евреите са милион и половина. Таксата за привилегии – 100 хиляди. Имуществото на умиращите бездетни – 300 хиляди. От налозите на аргоските гърци, които плащат подукат за кумин – 200 хиляди. Египет и Хиджас могат да дават милион и 800 хиляди. 900 хиляди ще идат за издръжка на местната войска. 900 хиляди за Еди Коле. От 600-те хиляди сирийски докати 300 хиляди също отиват за войската, а 300 хиляди трябва да идват в Стамбул. От златните, сребърните, железните и солните рудници – милион и половина. Търговското мито, което плащах понякога дори и аз 1 и 200 000. Десятъкът от събраното от полето зърно и плодовете 800 000. От данъка за добитъка по половин докат на глава 2 милиона доката. Данъците от новозавоюваните земи, от които нямате още нито един докат, на първо време около 200 000 доката. Моят приятел Скендер, Челеби, знае как да взема данъци. Но за това е необходимо дефтердарите да вървят след войската и да вписват в книгите всичко живо, всяка къща, всяка колиба. В същото време Египет завзет вече близо 10 години от доблестната османска войска и до сега още не е включен напълно в данъчните регистри. Ваше Величество! Само несравнимото могъщество на вашата империя не и позволява да се разпадне от безредие. Сюлейман мълча дълго и тежко. Ибрахим му наля в златната чаша вино, но султанът дори не го докосна. «Ще ви назнача за мой финансов съветник», каза най-сетне той на венецианеца. «Но аз съм християнин», възкликна Грити. «На нас служат и неверници», а какво ще каже вашият диван? В дивана ще станат промени. Но едва ли такива, че да приветстват един геор. Там са добре дошли всички мъдри хора. Те са ни нужни. Вие сте от тях. Грити се поклони. После четоха подред стихове на Абу Нувас за виното и знаменитата мюреба на Месихи. Кой знае, ще бъде ли жив до следващата пролет. Пив и се весели, няма да се задържи, ще отмине пролетното време. За Ибрахим не стана дума. Ако той знаеше, че за него се застъпваха двете най-могъщи жени на империята, би се ужасил и от незнанието го спасяваше. Затова преживя най-голямата си радост в живота, когато на дивана султанът каза на великия везир Пири Мехмед Паша. Високо уважаеми Мехмед Паша, заповядваме ви да предадете държавния печат на Ибрахим Паша, това беше неочаквано за всички и най-вече за Ибрахим. Той дори не повярва, че става дума за него, а пири Мехмет, като изкара от пазвата си кръглия златен печат, завит в брокатова кърпичка, изобщо не можеше да схване къде е той Ибрахим Паша, на когото трябваше да предаде печата. Бередно Ибрахим да стане, да се поклони на султана до земята, да целуне стъпките му и след това да вземе символа на най-високата власт, но той не можеше да мръдне и седеше вцепенен, както и старият Мехмет Паша, който само мигаше с сивите си очи. Търсейки, кой е този Ибрахим Паша? Затова пък скочи тлъстият Ахмет Паша, впери ополени очи в държавния печат и надвеси тежкото си тяло над Мехмет Паша, сякаш чакаше старецът да сложи печата в ръката на Ибрахим, само за да може той да го предаде на него. Ахмет Паша, защото кой друг беше най-достоен за тази височайша султанска милост. Най-мъдрият от моите везири е заслужил да прекара остатъка от живота си в мир, оттегляйки се от задължения. Сякаш, без да забелязва нищо, каза спокойно султанът, ние няма да го забравим с милостта си и ще се обръщаме към него за съвет. Неговото място по наша воля ще заеме и Брахим Паша, комуто даряваме званието на румелийския Бейлер Бей с полагаемите се доходи. Ние бихме помолили почитаемия Пири Мехмет Паша да каже мнението си за великия везир Ибрахим Паша. Чак тогава Пири Мехмет се надигна, поклони се ниско на султана и като предаваше на Ибрахим печата, произнесе дрезгаво. На вашия роб му прилича честа на велик везир и не можеше да се разбере. Одобряваше ли султанския избор или се присмиваше. Ибрахим взе печата, целуна го, зави го отново в брокатовата кърпичка и го скри в пазвата си. За първи път при османовци Велик Везир ставаше не чистокръвен турчин, а чужденец по турчен георин, пък отгоре на това и роб. Спири Мехмет свършваше великата и славна история. Започваше нова история. Каква щеше да бъде тя? Ахмет Паша беше готов да се пръсне от яд ако не бяха немите, които следяха всяко негово движение, очевидно вече предупредени от своите чуши, той навярно би извадил дори сабета. Искаше да извика нещо гневно, оскърбително и отчаяно, но от гърлото му излизаха само хрипове. Най-после султанът му обърна внимание – погледна го навъсено под високата си челма, сякаш се очудваше как този разпасан дебелак беше попаднал в почтеното общество на високия диван. Чак тогава Ахмет Паша се сепна, в тъмната му душа на хаоството веднага се смени с оплаха, той се свлече на килима и запълзя към краката на султана, като мачкаше власинките с тежкото си тяло и скимтеше. О, мой велики повелителю, пролейте дъжда на своята милост върху вашия роб изпратете го като ваша вярна сабя в Египет. Султанът кимна милостиво. Ще помислим, каза спокойно, човек се моли за зло, както и за добро, понеже човек е нетърпелив и прибързан. Ахмед Паша целуваше края на Сюлеймановата дреха, а Ибрахим се взираше и сподвежди в него с едно око и си мислеше, че героите са лоши поданици. Дълго ли ще може да устоява на съблазните на Египет този глупав паша? И ще може ли да устои въобще? В Египет, където сред пясъците и блатата хилядолетия наред непрекъснато бяха изчезвали не само хора, но и цели царства, вери и богове, не би могла да оцелее и най-твърдата душа. От тъмните дълбини на Африка, в тази земя, непрекъснато се изсипваха роби, злато, слонова кост, крокодилски кожи, благовония и подправки, скъпо дърво, редки плодове, и зверове, хляб и тъкани, и от тези богатства се замайваха и най-трезвите глави. Грабителите искаха да станат богати. Вчерашните разбойници се провъзгласяваха за де царе и султани. Може би Ахмет паша реши да измени на Сюлиман. Още тогава, когато пълзеше по султанския килим, а може би очите му се наляха с кръв за власт, когато видя непристъпните кръгли кули на Кайро, все едно, но непокорният паша след няколко месеца изпотрепа в Кайро верните на Сюлейман, еничари и се провъзгласи за независим султан на Египет. Нарекоха го Хаин, т.е. предател, но Ахмед Паша не можа да носи тази титла и половин година, защото за предателя винаги се намира предател, който да предаде и него. Единият от тримата везири, които Ахмед Паша беше назначил в своя диван, Махмуд Бей, беше решил, че е по-изгодно да запази верността си към истинския султан в Стамбул, отколкото да служи на самозванеца и се бе опитал да хване Ахмед Паша, когато беше блаженствовал в хамама. Ахмед Паша с наполовина обръсната брада, завит в зелена хавлия, беше скочил на покрива на хамама, от него на коня си и се беше скрил в цитаделата. Но никой не искаше да защищава тази цитадела. Тълпите проникнаха там и докато грабеха хазната, новоизлюпеният султан беше избягал в пустинята и се беше скрил при племето Бени Бъкър. След седмица, шейхът на племето беше предал вързани Ахмед, паша на Махмуд, бе и главата на завоевателя на Белград и Родос се отправи към Стамбул, за да бъде поднесена на сребърен поднос на султан Сюлейман. Ваше Величество, каза великият везир Ибрахим, поднасяйки на султана главата на Хайн. Колко често казвахте на вашия роб, че умните не биват верни. Но верни ли са глупците? Верни са само праведните, отговори Сюлейман с горчивина, удивителна за този 30 годишен, притежаващ такава неограничена власт човек. И бих завършил с думите на пророка: О, люде мой! Защо аз визова към спасението, а вие ме зовете към пъкления огън? Той нареди на Ибрахим да вечеря с него, но не като велик везир, който би трябвало да яде на ниска масичка в страни от султана а като предишния Ибрахим в любимите покой на завоевателя. Наистина този път бяха не двама, а трима. Третият беше синът на Сюлейман Мустафа. След изгонването на Махидевран от султанския дворец, заради разправата из Хорем Мустафа живееше с майка си. Махидевран не беше допускана в Тупкъпа, а малкият паша, когато султанът всеки момент трябваше да провъзгласи за свой наследник, често, Идваше на малко пони в двореца, облечен като еничар или ходеше на отмейдан. За да гледа военните занимания на еничарите и тези бездомни, безродни и бездетни сурови войни обикнаха белоликия мълчоган с големи очи, подаряваха му всеки път малко оръжие, вземаха го в своите орди, учеха го да мята стрели, да хвърля копие, да се чеся таган у момчето кипеше дива смесица от кръвта на османовци и на воинствените черкези и още пет годишен си въобразяваше, че е войн и султан. От майка си беше освоил властни жестове и високомерие, а от бащата – любознателност и вглъбеност, и всичко вървеше натам, че от Мустафа след време наистина щеше да израсне един достоен приемник на трона но изведнъж от новата жена на султана се роди Мехмет и сега никой не можеше да предугади каква ще бъде султанската воля, а появата на съперника засили още повече високомерието на Мустафа и точно в този момент случая трябваше да срещне малкия паша с новия велик везир. Заради момчето на вечерята беше поднесена чурба и Сулейман нареди да дадат три дървени лъжици. Първата даде на Ибрахим, втората на сина си, а с третата започна сам да еде. Но видя, че синът не се храни. Мустафа паша, ласкаво каза Султанът. Моля ви, вияще. Тогава момчето си скривено от яд лице, като едва не плачеше, удари лъжицата о коляното, разцепи я надве, захвърли парчетата на пода и скочи от масата. Сюлейман очудено остави лъжицата си. Какво има мустафа паша? Ибрахим веднага разбра причината за гнева на султанския син, повелителю Мустафа. Каза той със спокойна твърдост. Правите го, защото султанът първо на мене даде лъжица. Нима не знаете, че съм и негов, и ваш роб. Не знам кой е роб тук, извика момчето, понеже ти всеки ден ядеш с моя баща и той ти дава лъжица, преди да даде на мен, а аз за първи път съм допуснат на султанската трапеза. Сюлейман прегърна сина си и му даде нова лъжица. Ти трябва да обикнеш Ибрахим Паша, както го обичам аз, защото той ми е най-верен. А аз? Попита ревниво момчето. След вас, повелителю Мустафа, бързо произнесе Ибрахим. След вас. Знаеше, че трябва да завоюва дори детските сърца, ако иска да се задържи във висините, до които го бе възнесла съдбата. 108 странно приемница. Бележка на преводача. Сватбата. Второто дете се роди преждевременно. Мълчаливите като сенки баби повивачки се суетяха, а харемният ходжа мигновено изписа на теменужена хартия стихове от Корана. Няма друг Бог освен Него, живия, Себе същия. Нито дрямка, нито сън го хваща. Негово е всичко, което е на небето и на земята, докато мастилото още не беше засъхнало, хартийката беше пусната в стъклена венецианска чаша, залята с вода и разтворена, ходжата да прочете над водата три пъти молитва и след това я дадоха на султанката да я изпие. Раждането да мине леко и благополучно. А Хорем не изпитваше нито болка, нито страх. Само жестоко я тресеше и цялата гореше. Лежеше в своите разкошни покои, обкръжена от суета, шепот, страх и злорадство, а все и се струваше, че броди по бащината къща в рогатин. Виждаше я пред себе си съвсем ясно, двукрилата входна врата. Зад нея проста а в пруста две кахлени печки с изобразени стрелци и диви зверове. Дъбовата врата, дето води към голямата стая, в стаята покрай стените ли новите скамейки, покрити с червено сукно, под иконите голяма фладарова маса, край масата, дървени табуретки. По нататък е стаята на стопаните. Дъбов креват, ковани с желязо съндъци с капоценни книги. Отец Лисовски не държеше дълго слуги, макар и да имаше за тях голяма стая и килер в другата половина на къщата. Бащиният глас се смесваше с пеене, пееха дружките, пееше мама Александра, пееше и тя самата. Днеска е купала 109, сребърна е руса, паднала, щува ми се дъжд вали, щува и се, че дъжд вали, все и се щува. В ръцете твой, моя дух, поверявам, в ръцете твои не чуваше и не знаеше, че се беше родило дете, не син, очакван, с още по-голямо нетърпение от първия, а дъщеря. Едно малко създание, беличко и слабичко, като котенце, сестричка на малкия Мехмет. Чуваше ли той как изпищя, когато се роди неговата сестричка? Той обичаше да взема със слабите си ръчички от масичката на майка си розовата морска раковина и да я притиска към ухото. Какво ли чуваше там? Някакъв неясен шум, шепота на света. Султанът чакаше кога ще удари тъпанът. Тъпанът на неговото безсмъртие. Нека би е тържествено и силно, нека е котът му кънти по целия свят. Но тъпанът не биеше. Мълчеше. Главният евнух не смееше да иде при султана звезда, че се е родила дъщеря. Това би било все едно да донесе нещастие. Никой не смееше. Само вали нам, като стисна тъмните си устни и се наметна с тъмна дреха, като че в знак на траур по своя неразумен син се запъти спокойно към Сюлейман, докато повивачките разтриваха детето с сол, та да бъде по-силно и здраво, и му прерязаха пъпа, отделяйки го от онази, която го беше носила в отробата си. Тази негодна рубиня ти донесе дъщеря, мой властелине, гневно издувайки ноздри, съобщива Лиде Ханам. Детето ще бъде още по-хилаво от първото. Напразно чакаше от нея втори син. Тя не е способна. Струва ми се, че и вие родихте само един син. Напомни и Сюлейман, не особено приветливо. Аз съм ханска дъщеря, а тя е робиня, купена в безистена. Докато съм жива, Твоите сестри няма да слугуват на една рубиня без род и племе. Те са дъщери на падишах. А тя коя е? Струва ми се, вие ми казахте, че тя е принцеса. Султанът не трябва да вярва на глупави измислици. Но султанът вярва на сърцето и разума си. Позволете, царствена валидаха нам, главният е внук да ви изпрати до вашите покои. След това Сюлейман се затвори за няколко дни, като не пускаше при себе си никого. Постеше и се молеше, молеше се и постеше, жадуваше да чуе гласа на Алаха, а чуваше гласа на зеленооката, златокосата и белотелата. След три дена заповяда да напишат ферман за раждането на дъщерята на Падишаха и за това, че й се дарява името Михримах. Дори преди да я беше видял, вече я бе нарекал Михримах, нежна като нова луна. Понеже наричаше не дъщерята, а нейната майка Хасаки Хорем, на която беше готов да даде всички красиви женски имена. Махвеш, Луннолика, Елмас, най-скъпия благороден камък, Киклик, Яребица, Гюнеш, Слънце. Привързаха малкото бебе към една тясна черна дъщица, и го повиха стегнато, за да не диша много жадно и да не се опоива от въздуха, който можеше да навреди на едно толкова слабо телце. Майката обливаха със сладка вода и я разтриваха с балсам и мускус, за да изгонят огъня от тялото. Султанът изпрати при хорем своя лекар Рамадан, но той не смееше да лицезре султанката и стоеше, охраняван от харемния церител Евнух, зад копринената завеса, зад която болната му подаде нежната си ръка, където неясно се синееха тънки жилчици, като далечните реки на нейната завинаги загубена родина. «Ваше Величество!» – прошепна през тънката златотка на купри на хитрият арабин. «Падишахът се моли на Аллах за вашето оздравяване!» И тя надви слабостта си толкова бързо, че пак го приписаха на магията, както и нейната непостижима власт над Сюлейман. Нетърпението на султана да види до себе си своята хорем беше толкова голямо, че той не взе да изчаква да минат определените 40 дни, през които жената трябва да се пречисти след раждането, и вече отново малката хорем прорастваше като зелена трева върху зелените покривки на султанското ложе. Онова, което трябваше да стане нейно поражение, се обръщаше в победа. А вместо очакваното падение, настъпваше още по-голямо извисяване. И сякаш като признателност за това в ненаситното малко тяло на Хорем отново се зароди нов живот. Хорем отново беше в положение и кой знае защо беше убедена, че този път непременно ще бъде син, а султанът също вярваше в това, както вярваше, че само той ще може да донесе справедливост на света. Докато Хорем се люшкаше между живота и смърта, и докато Харемът и дворът на султана потайно и злорадо очакваха неизбежното падение на бързо явилата се султанка, Валиде Ханъм, след като се обърна за съвет към Великия Мюфтия, избра възпитател за малкия Мехмет. Момчето, сякаш чувствайки вродената си слабост, с всички сили се бореше с нея и още на 9 месеца без ничия помощ се изправяше на крачка, кръщеше и размахваше ръце, когато се опитваха да му помогнат, да се учи да ходи, дереше се от гняв и посиняваше цяло, така че да ханъм, която в душата си молеше Аллаха да прибере от земята хилавия живот. Възхитено гледаше султанския син и изричаше стъмните си усни. Ето, падишах расте. Хорем обичаше Мехмет с болезнена любов, за нея той беше надежда, избавление, сила и воля. Не даваше детето никому, не се доверяваше на никого. И колко беше очудена и възмутена, когато узна, че към Мехмет са прикрепили някакъв човек, без дори да я попитат, без да й кажат. Тя пожела да провери учителя и го повика на Султанската библиотека. Може би се надяваше да й разтълкува някое неясно място в древните ръкописи, да прояви богатството на ума си, от който малкият султански син ще черпи знания като от дълбок кладенец. Но когато видя пред себе си един умърлен улема с зачервени очи и рядка брадичка, когато чу плачещия му глас и се убеди, че това овнешко чело е натъпкано само с са сури от корана и с безнадежна глупост, възмути се и пламна от гняв. Разкажете ми, почтени, помоли тя, като притискаше длани към бузите си и едва не се задъхваше под тънката коприна от ярост. С какво ще започнете обучението на султанския син? С Корана, моя султанке, с Корана, проплакаше Ефенди. Така се наричаше този неканен възпитател. Но синът ми е твърде малък. Човек не е никога малък и никога стар, за да учи тази велика книга на книгите. Този единствен източник на знания, тази. Тя вдигна ръка, прекъсвайки потока на неговото празнословие. А когато султанският син изучи Корана, тогава ние ще тълкуваме книгата на книгите. Съществуват 120 тълкувания на Корана и ние ще ги разгледаме всички, ще ги разберем и освоим. За това няма да стигне животът. А за какво му е животът на правоверния? Аллах го е призовал на света, за да властвува. Шемси Ефенди насочи застрашително към султанката остатъците от своята брадичка. Кажи, той е който ви е дал битие и ви е надарил със слух и зрение, и разум, и колко малко признателност показвате вие. Благословен е онзи, който е създал и смърт, и живот, да ви изпита кой от вас е най-праведен в своите дела. Който е създал седем небеса едно под друго. Тя отново прекъсна празното му мъдрословие и вдигна предупредително ръка, но след това се убеди, че усилията й са на празни, не се обърна повече към здравия му разум, разбирайки, че Шемси Ефенди отдавна вече е забравил какво е това здрав разум и реши да се присмее на този надут глупак. Кажете, опочтени, как може да се изтълкува, и може ли въобще да се изтълкува великото приключение на пророка, когато той на бюрак 110 долетял до седмото небе и полетял нататък през 100 хиляди препятствия от светлина и мрак, като достигнал мястото, където материята няма нито шест свойства, нито четири елемента, където не съществува земя, небе, връх, дъно, начало, край, следа от език, слух, чувство, разум, нито дори най-малко разбиране. Шемси Ефенди погледна султанката с нескривана ненавист, но се сдържа и само избърбори неясно. Кажи, знанието е у Аллах, а аз съм само онзи, който убеждава, като го излага ясно. Благодарение на Бога устата й беше закрита от Фереджето и Шемси Ефенди не видя усмивката на Хорем, но през процепа на Фереджето се смееха очите й. Вашите ръце, опочтени, както и вашият разум, не знаят почивка, премествайки зелените зърна от броеницата. Защо този нанис е разделен на три равни части, отбелязани с червени зърна? Шемси Ефенди Мигум се оживи, получавайки възможност да прояви знанията си. По време на битката при Бадер, о моя султанке е на пророка, да бъде вечно благословението на Аллаха над него, му избили зъб. Тогава яменският пастир Овей Скарани, ревностно почитащ вярата, започнал да измъква един след друг зъбите си. 32-та зъба на Овей Скарани и единият зъб на пророка съставили основното ядро на мюсулманската броеница. Те спиха. Втората част се нарича Тахмит, т.е. нанизана, а третата – Такбир от Аллах Акбар – Бог е велик. Хоремна сила се сдържа да не попита Тахмит не произлиза ли от Ахмак. А кажете ми, Ефенди, каква жена ще посъветвате след време да си вземе вашият царствен възпитаник? Попита тя. Отговор на вашия въпрос, О, моя султанке, ще намерим в едно от нашите сказания. Нух 111 имал една дъщеря, която дошли да искат трима. Но тъй като идвали един след друг, Нух я обещал на всички след това призовал Аллаха. Какво да прави? Аллах му заповядал да вземе котка и магарица и да ги затвори за една нощ с дъщерята. Когато на сутринта Нух влязал там, видял три еднакви девойки. Коя от тях е дъщеря му? Изобщо не можал да разбере, тогава взел една муща, с която обощарите разглаждат кожата, и попитал от какво е направена. Една от девойките казала – от желязо. Другата казала – от бакър. Само третата, преди да отговори, призовала името на Аллах. Така Нох се досетил, че това е неговата дъщеря. Ето защо жените не са еднакви. Ту са синат на магарици, ту са хитри като котки. Само някои, да ги благославя Бог, са кротки и послушни като щерката на нух. Трябва да се жени за сляпа, глупава, без ръце и без крака. Това значи, че тя върви по пътя праведен, не се отклонява никога, не вижда и не чува нищо и никога не протяга ръце към онова, което е забранено от закона. Благодаря ви, опочтени! учтиво промълви хорем, като освобождаваше Шемси Ефенди, а после още дълго седя в библиотеката, без да знае да се очудва ли, да се възмущава ли или да заридая от безисходица и отчаяние. Проклет свят! Проклет живот! Нито съюзник, нито помощник, нито една съчувстваща душа. Необяснимото увлечение на султанът можеше да изчезне така необяснимо и неочаквано, както беше възникнало, а наоколо само врагове, интриги, коварство, злорадо очакване и евнуси, които днес пълзят в краката ти, а утре на драго сърце ще те завържат в кожен мех и ще те хвърлят тайно в босфора. Главният е внух, който почтително се кланя отдалеч, следи всяка твоя стъпка и мигновено я докладва на Валиде Ханам с тъмните уста, султанската майка, която с една ръка дарява на хорем коприни, с другата държи копринен шнур, та при случай да го затегне на врата й. Султанската сестра Хатидже, която се сърди на целия свят, че безнадежно стои още мума, е готова да стовари злобата си върху снахата. Майчице мила, спаси ме от тези лоши хора! но знаеше, че вече не може да отстъпва, че упоритото и придвижване може да се обърне или във възнесение към върховете, или в ужасно падение. Вкопчвайки се в надеждите за ново дете, за нов син на падишаха, още при първата среща с Юлейман, след разговора с Шемси Ефенди попита султана. Ваше Величество, знаете ли кой е поставен за възпитател на султанския син? Без мое съгласие никой не би могъл да направи това. Затова пък никой не поиска моето съгласие. Шемси Ефенди е достоен човек. Препоръча ми го сам великият Мюфтия. Но той е глупав, Ваше величество. А кой казва това? Аз го казвам. С какво може да се измери умът? съзнания, които носят полза. А е до нас полза? И кому? Хорем горчиво се засмя. В този спор с вас можем да заприличаме на Шемси Ефенди. Умолявам ви, Ваше Величество, не допускайте този натъпкан с празнословие и глупост мях при вашия царствен син. Добре, ще помисля за това. О, мой повелителю, не мислете дълго, направете това за вашата малка хорем. За щастието и мъдростта на нашия син. Умолявам ви. Сюли Ман се усмихна сдържано. Щом не ти харесва. Добре. Ще го отстраним. Хорем целу на своя повелител по бузата, после по челото. Притисна се към него с цялото си тяло. Той с удоволствие приемаше ласките й. Тя бе единственият човек, който се приближаваше до него на разстояние, което за всички други беше опасно и застрашително. Другите приемаха като най-виша милост да целунат края на дрехата му или ръкава. Само великият Мюфтия беше удостоен с честа да целува ревера на падишаха. Мехмет. Ибни Брахим беше велик мюфтия още при султан Баезит, за когато беше съставил книгата от закони Сливането на моретата. А тя и сега все още се считаше за ненадмината, понеже в тази книга беше казано, че личността на султана е мястото на сливането на две морета, царството на знанието и мястото на изгряването на две светила смелостта и крутостта. Ибни Брахим беше заслужил високо уважение и при султан Селим. Веднъж разгневен от несправедливия съд на султана, мюфтията беше взел една кошница, беше сложил в нея всичките си книги и след като се беше явил при Селим, беше му посочил незаконността на неговото решение. За това на мюфтията бяха поставили пряко Зембиоли кошницата. Може да се каже, че Зембиоли премина по наследство при Сюлейман от дядо му, и баща му, и младият султан ценеше много това, вслушваше се във всички съвети на стария мадрец. Затова, когато мюфтията помоли султана пред великия везир Ибрахим да го изслуша, Сюлейман кимна почтително и не прикри очи с клепачи, както беше навикнал да прави, а уважително гледаше зембилли. Мюфтията обичаше гръмките и неясни изказвания, но в случая нямаше друг изход, трябваше да се слуша търпеливо, и до край, и щом като слушаше сам султанът, то неговият велик везир, колкото и подигравателно да поглеждаше към Зембиоли. Също се правеше на внимателен и дори възхитен. Голямото лъвче, важно мълвеше мюфтията, перлата на венеца на царството и могъществото, бисерът на небосвода на величието и владичеството господарят на люлката на величието, Приемникът на султанското величие и благополучие великият и могъщ Мехмет, който е най-млад от синовете на негово султанско величество могъщия като съдбата. Ибрахим гледаше с любопитство дългата жилеста шия на стария зембиоли, като че искаше да проследи как излизат от нея тези надути думи, понеже такива думи, смяташе той, трябваше да се раждат само някъде в стомаха или черния дроб, но не и в главата. Амуфтията в това време, без дори на ум да му идва, че могат да го наблюдават с такива нечестиви мисли, опоен от собственото си красноречие, продължаваше неуморно да плете чудновата мрежа на своето многословие. Сега той е младенец, владетел на престола на люлката на щастието и има честа да пребивава в бляскавата недостъпност на славния харем и по силата на съдбата скача върху буйния кон по полето на блаженството и неведението. Да продължи Всевишният Аллах навеки сянката му. И за да се разпредели скъпоценното време и да не бъде изгубена нито минута от онова, което подобава на такова величествено лице, ние изпратихме за наследника на султанското величие нашия Роб Шемси Ефенди, мъдър ролема беден чълмоносец, избран от свещената майка на Падишаха, понеже в Хадиса е казано: Раята е под стъпките на майките. И казано е още: Можахме да сторим това. Тъй като ние сме силни, но очите на нашия разум бяха поразени, когато до нас стигна веста за отстраняването на Шемси Ефенди, както е казано. И ги накарахме да напуснат своите градини, извори, съкровища и благородно положение. Но докато не е станало онова, което не е ставало, аз се втурнах към могъщия султан, понеже е казано: Ако някой се застъпи с добро, ние сме по- близо до него, отколкото шийната артерия. Да продължи Аллах знанията на султана и неговата щедрост. Сюлейман ни слуша мюфтията, без да го прекъсва. После дълго мълча преди да каже. Ние помислихме и решихме да отстраним Шемси Ефенди, понеже за султанския син подобава друг наставник, по-млад и по-изкусен в знанията. Ако имаш дързост към царете, поскърби, като видиш обидените, вдигна ръце нагоре зембили. Ние дойдохме при вас с истина, но повечето от вас ненавиждат истината. Ние ви дадохме възвишен и мислещ наставник, изпълнен с похвални качества и добродетели, и ако някой изнесе крака на неправосъдието извън своя килим, трябва да се вгледаме внимателно, не иска ли той да разпръсне основата на сградата на вашето великолепие по вятъра на небитието, и не желая ли да ви изведе от вашата земя с действо лицето на султана помръкна. Зад намеците на мюфтията стоеше такава непроницаема тъмна сила, че срещу нея не се осмеляваше да се изправи дори всемогъщият властелин, пък и освен това нямаше причина за спор с мюфтията. В края на краищата този Шемси Ефенди можеше да бъде проверен в присъствието на мюфтията и ако наистина беше глупав и ограничен, щеше да бъде показано на Зембиоли. А ако Хорем се беше излъгала, можеше да се опитат да я убедят да отстъпи от намерението да смени на всяка цена възпитателя на малкия мехмет. По това трябва да се помисли, спокойно произнесе Сюлейман. Мюфтията излизаше от султанските покои с високо вдигната глава, изправен, горд. Султанът гледа подир него дълго и тежко. В паметта му, кой знае защо изплуваха думите. Ако водата ви заран се попие от земята, кой ще дойде при вас с изворна вода? Кой ще дойде при вас с изворна вода? Повтори тези думи, когато дойде при хорем, придружен от невъзмутимия и мълчалив главен евнух, от този загадъчен човек, който служеше едновременно и на султана, и на Валидеханам. В харема султанът беше като в чужда гъста гора. Не знаеше тук почти нищо. Няколко пъти беше навестявал Валиде Ханъм, веднъж или дваш беше идвал при сестрите, когато искаха да му подарят ушити от тях ризи като проява на любовта им към царствения брат. Всички тези многобройни преходи, ниши, задънени коридори, извивки, решетки и врати, които не водят на никъде, фалшиви прозорци, тежки завеси и още по-тежки резета и сюрмета, всичко беше непознато, тайнствено и чуждо. Мехмед Завоевателя бе построил топкъпа недалеч от руините на големия дворец на византийските императори, султаните Баязит и Селим прибавиха също нещо към този лабиринт, а през тригодишното властване на Сюлейман, като че ли се дострояваше още към това заплетено страшилище, където живееха хора, призраци, диви зверове и хищни птици, където всичко се плодеше, злобееше, пълзеше, ненавиждаше, Триумфираше и въздишаше. Харемът, макар и да беше затворен и жестоко ограничен поради самия характер на своето предназначение и съществование като врата на блаженството, всъщност нямаше край. Никой не би могъл да каже къде е краят, къде е средата и къде е началото, кое е главното и определящото, а кое е несъщественото? Всичко беше закръглено като свитна топка дракон, който си изяжда опашката като се опитва да стигне до главата, безисходицата и образът на безнадежността господстваха над всички хвърлени тук. В това място не знаеха любов, а само ненавист до гроб. Тук дори от най-голямо унижение посягаха на всичко най-свято, бяха готови на всякаква подлост, за да сразят най-голямото, в душите си лелееха мъст като екзотични растения или райски птички в златни клетки. Тайнствен за света – Харемът не можеше да има собствени тайни, защото тук навсякъде бяха пръснати будуващите очи на евнусите, неизброими като камъните на морския бряг, студени като очите на влечугите, коравосърдечни към всички без изключение. Дори към самия султан, когато следяха тайно, щом само се появеше пред вратата на блаженството. За държавата, за света, дори за самия бог Сюлейман беше недостъпен в покоите на своята любима жена но само не и за евнусите. Каква гавра? Смяташе се за повелител на всичко живо и неживо, а тук ставаше роб на своите роби. Беше усъкатил тялото на евнусите, те усъкатяваха неговото съществувание, неговите възторзи и най-съкровени въздишки. И нямаше изход, нямаше спасение. Хорем, предупредена от евнусите, Посрещна султана пред вратата на своите покой, поклони му се ниско и беше готова да падне в краката на повелителя, но той милостиво я повдигна от килима, притисна я до рамото си и сведе над нея чалмата си, с което показваше, че е силно трогнат. Малката ми хримах спеше в сребърна люлка под високия прозорец, на чийто цветни стъкла беше изписан надпис, съчинен от придворния поет Зати, три стиха, в които поради това, че арабските букви имаха и числено значение, беше зашифрована датата на раждането на султанската дъщеря. На другия прозорец имаше надпис в чест на раждането на малкия Мехмет. Султанският син, облечен като малък паша, в смешно висока, като и у неговия велик баща Чалма, отскубвайки се от слугите и крещейки с всичка сила, дотърча при султана – а той позволи да изведат сина в градината на разходка, очудвайки се същевременно, че танката държи и двете деца при себе си, когато на всяко от тях трябваше да бъде отделена стая за сън, както и за игри и занимания, когато пораснат. Корем мълчаливо се усмихна на тези думи, напади шаха и го поведе към фонтана, подавайки му възглавници и чаша с шербет, не искаше да казва, че не вярва нито на един човек в този страшен харем, че предпочита да държи децата при себе си, защото са нейните деца, нейното спасение и надежда. Кърмеше ги със собственото си мляко, понеже и млякото, когато е чуждо, би могло да бъде отровно за нейния мемиш и за нейната михри. Седна срещу султана, гледаше го с зелените си очи, галеше го с поглед и го изгаряше някъде дълбоко в очите и горяха зелени огньове, далечни и загадъчни като нощен степен звяр. «Това помещение е твърде малко за тебе», забеляза султанът. «Ваше величество», трепна Хорем, «вие ме направихте твърде голяма за тази разкошна стая». Тя усещаше тънко момента, когато трябваше да бъде покорна, а днес Сюлейман имаше нужда именно от това нейно умение – и той целият се преизпълни стиха признателност към хорем, че облегчаваше неприятния разговор, заради който беше дошъл тук. А може би беше дошъл просто да погледа тази удивителна жена, това непонятно същество, да чуе нейния дълбок глас, да вдъхне аромата на тялото й, да почувства ласкавата топлина, която излъчваше неспирно, като едно малко слънце, слязло от небето на тази благословена земя поразяваше го умението и да седи. Стелеше се по килимите, сред възглавниците и ниските широки миндери, като невиждан цветист брашлян. Обичаше червеното, жълтото и черното. Небрежност във всичко, но колко привлекателна. Всяка гънка на тъканта, всяка дипличка на разтворената като ветрило пола на дрехата, копринените вълни на шалварите – всичко привличаше и прикова ваше погледа, изпълваше вечно мрачната му душа, с едва ли не момчешко въодушевление. Понякога у нея имаше нещо, което наподобяваше ранена птичка, прекършено дърво или умиращ звук, а сет изведнъж се размърдва, трепва, оживява и заиграва с всичките си жилчици, а буйните и коси все се развяват и го заливат с вълна от такова щастие, от което е готов да умре. Как можеше да каже на такава жена нещо неприятно? А беше дошъл тук именно за това. Всъщност с нея му беше леко дори тогава, когато трябваше да й съобщи неприятно нещо. Тя сякаш му се притичваше на помощ, винаги проявяваше поразително разбиране на неговото положение, никога не забравяше преди всичко да признае и да почете в него властелина и повелителя, и никакъв намек за тяхната близост и чувствата, които раздираха гърдите. Наричаше се най-малката негова прислужница и вечна рубиня. Беше го пленила с плахата си голота. После пред него засия дивният и ум, а сега и сам не знаеше кое повече го очароваше в малката хорем. Затова и най-малката болка, която и се причиняваше, трябваше да откликне със стократна и хилядократна болка у самия Сюлейман, никой няма да бъде обиден и колкото финикова костилка. Така беше завещано. А за кого и кому? Султанът дълго мълча. Събуди се Михримах и започна да пищи, като искаше навярно да суче. Хорем поиска позволение да нахрани детето и Сулейман неволно стана свидетел на тайната на живота, почти недостъпна за падишаха, който беше много по-близо до смъртта, отколкото до живота – до проливането на кръв, отколкото до топлата струя на майчиното мляко. Може би точно това му даде сили да се реши да съобщи на Хорем за настояването на мюфтията да върне Шемси Ефенди на длъжността възпитател на малкия Мехмет. За негово учудване Хорем прие спокойно тази тежка за нея вест. Вие нали не казахте на мюфтията, че аз молих да се отстрани Шемси Ефенди? Само попита тя, както се стори на Сюлейман, разтревожено това беше моята воля. Жената е създадена за клетка. Тъжно се усмихна хорем. Жената, но не и султанката Хасеки. С неприсъщ за него плам възкликна султанът. Но смъфтията не може да се мери не само една слаба жена, но дори и всемогъщият султан. И керванът от хиляда камили зависи от едно единствено магаре, което върви отпред. Сега вече издевателствуваше над самия Султан, но той прости това издевателство, тъй като се чувстваше виновен пред Хорем, а най-вече пред собствената си слабост. Хорем склони към него глава, все едно че му отдаваше и себе си живота си и неочаквано помоли. Мой повелителю, направете така, че вали да ханам да бъде по-милостива към мене. Но няма моята царствена майка? не държи целия харем под защитата на благополучието. Тя склони още по-низко към него, беззащитната си глава. Нека бъде по-милостива към мене. Необяснимо упорство, непонятно желание. Той не знаеше, че сега Хорем лесно се дразнеше и често плачеше, може би от жалост към себе си, а може и от гняв към другите. За него тя си оставаше непроменена, искаше да я вижда весела, смеща се и безгрижна, и дори му харесваше това, че в нейния ум има някакво безгрижие и дързост, понеже не понасяше у никого, особено у близките хора, упоритата печал, с която беше преизпълнен целият. Не разбирам желанието ти, почти отчуждено промълви Сюлейман. В очите на хорем блесна зелен огън, но тя веднага потули този огън и го посипа с кадифената пепел на покорността. Направете сватба, Ваше Величество! Сватба! Тази жена можеше да очуди самия Аллах, за когото нямаше нищо скрито на земята, нито на небето. Каква сватба? Не за мене, а заради мене, мой повелителю. Султанът я погали по главата и снисходително я потупа по бузата. Ако кажат, че на небето има сватба, жената би поставила стълба дори и до там. Но за чия сватба ходатайстваш? На султанската се страха дже. Ако и дадете мъж, Валидеханам ще бъде по-милостива към мене. И двете ще бъдат. Валидеханам и вашата царствена се страха Убедих се в това, когато дадохте сестра си Хафиза на Мустафа Паша. Принцеса Селджук, омъжена за Ферхат Паша, никога не ми е причинявала огорчения. Не съм мислил за тези неща, каза Сюлейман. За моята най-малка сестра е нужен мъж, достоен за нейното положение и за рядката и красота. А вашият велик везир, ваше величество. Султанът почти се отдръпна от нея. Думите й граничаха с магия, но същото ми каза и моята царствена майка. Наговорили ли сте се? Тя не го слушаше и продължаваше своето. Нали ви казвам, тогава Валидеханам ще бъде по-милостива към мене. Нека сватбата е щастлива и благословена. Последните думи тя почти изпя, като скочи и обвеси иман със свежия полъх на своето тяло, а той седеше, облегнал се изнемощял на брокатените възглавници и онемял от тази неизчерпаема в изненадите си жена, която умее да отгатва най-съкровените намерения да чува думи, които дори не си казал, да прехвърля мислите си в твоята глава така, че ги смяташ за свой, вярваш им и нямаш никакви съмнения. Трябва да се помисли, каза султанът, който знаеше добре, че никога не бива да се бърза, освен когато изпращаш човека на смърт – понеже врагът трябва да се наказва безпощадно и незабавно, докато не се е опомнил и не се е нахвърлил върху тебе. Наистина би могъл да попита Хорем, защо е толкова сигурна, че Ибрахим ще бъде най-добрият мъж за Хатидже. Но подобаваше ли да пита? Султаните не се очудват и не питат. За тях е открито всичко, което за просто смъртните е зад девет ключа. Освен това, какво ли би могла да каже една жена? Валиде когато той полюбопитствува защо би искала да има за Зет Ибрахим, се позова на това, че Великият Везир е любимец не само на султана, но и на цялото султанско семейство, като че ли това беше достатъчно. Любимец можеше да бъде и придворният шут. А Сулейман имаше и един любимец Капуджия, който всеки ден приветстваше султана пред вратата на двореца. Но нали няма да вземеш да даваш царската сестра на някого от тези хора? той все пак не се стърпя и попита хорем. Защо смяташ, че бихме могли да дадем красавицата Хатидосе на Ибрахим Паша? О, мой повелителю! Възкликна султанката. А за кого друг бихте могли да дадете сестра си? Вие смятате за най-голямата скъпоценност на султанското семейство, щом и до сега я държите в недостъпния харем, следователно достоен за Хатидосе в целия свят, може да бъде само човекът, който заема второ място след повелителя на века, а кой може днес да се смята за втори след онзи, който е сянката на Аллаха на земята. Кралете падат в нозете на Ваше Величество, императорът оплашено следи всяка стъпка на могъщата ислямска войска, шахът на казалбашите трепери зад своите планини, които някога са били смятани за недостъпни, но след султан Селим, Вашия баща, той завинаги загуби тази своя страшна слава. Халифът 112 склони глава пред вас, предавайки ви своето свещено звание, а кримският хан е ваш послушен поданик. Кой тогава? Не ви узнам в този свят някого, който би могъл да застане до повелителя на века, освен онзи, когато той със своята безгранична милост постави сам. Равен на султана на този свят, не му се да бъде никой. Подобен? Да. Ако това по-усела е султанът. Вие поставихте до себе си Ибрахим Паша. Нима това не е достатъчно, за да бъде признат този човек за втори в света. А що ме така? Не е ли достоен за вашата царствена сестра, за прекрасната хатидже? Ще помислим по това. Дрезгаво произнесе си Олейман, отново радвайки се в душата си на щедростта на съдбата, която му изпрати тази осена, и в същото време, опасявайки се да не я загуби поради някакъв нелеп случай, защото нея ли получи, позна и откри пак благодарение на случая. Беше ли я опознал напълно? Изглел че тя знае всичко за тебе, дори и онова, което остава тайна за самия тебе, а ти за нея нищо на тебе ти е съдено само да се смайваш и възхищаваш от нея всеки път. А Хорем изобщо не се стремеше да смайва султана. Когато оставаше сама, безотешно оплакваше без сълзи своята съдба. Дори и станала вече султанка. Все едно, нали се беше издигнала до това високо звание не с радост, не с сватбени песни, а с робско едва ли не от онзи свят, и не приставаше да усеща върху нелсната си шия хладното докосване на желязото. Султанка Сълсе лезен на шиник. Може би подсъзнателно се мъчеше да се избави от най-близките и най-осесточените врагове, сред които най-страшни бяха Валида Ханам и Хатидосе, може би също така подсъзнателно искаше да съедини Хатидосе и Ибрахим, като не се боеше дори от това. Че съюзените врагове ще станат още посилни и страшни. Нека, вече беше успяла през краткия си усивот да се убеди, че най-близките приятели се оказват безсилни и често те забравят веднага, що ми изчезнеш от очите им. Затова пък враговете те помнят винаги, та дори ще те намерят и на онзи свят. Затова не бива да се боиш от враговете и тяхното съюзяване. Колкото са по-силни враговете, толкова по-голяма му усе да бъде победата над тях, и колкото по-малко са враговете, толкова по-леко му усещ да се справиш с тях с един замах. А не му усеш ли да ги надвиеш? По-добре веднага да загинеш, отколкото да се мъчиш. Тираните приличат на децата, и едните и другите най-много от всичко обичат теросествата. Празниците и забавленията докато около тебе се веселят, струва ти се, че целият свят е потънал в веселба и целият сивод е безкраен празник. Няма значение, че след няколко часа или ден на бляскави тарясества ще настанат тъжни делнични дни, че след краткото преяздане и преливане ще дойдат глад и мизерия, нека. Освен това за владетеля е винаги по-лесно, и по-приятно да достави няколко дена удоволствие на тълпата, столични безделници, като слуша хвалбите им, отколкото да нахрани целия народ, който никога не молсе се да бъде задоволен и от който се чуват само хули. Сулейман на драго сърце прие съвета на майка си и любимата Осена да направят пишна сватба на своята най-малка сестра. Надяваше се, че сватбените тържества ще удавят недоволството на войската от малката плячка и страшните загуби край Родос, мрачното шушукане в Стамбул, разногласията в дивана, лошите вести от източните провинции и Египет и враждата, която беше се възцарила в Харема след изгонването на Махидевран и приблисаването на Хорем до Султана. 1523 година беше тежка навсякъде. В Европа очакваха нов потоп, хората бягаха по планините и се запасяваха с храна. По-богатите си правеха ковчези, надявайки се да преживеят в тях бедата. И макар, че астрологът Пауло де Бурго обълздаваше папа Климент, че небесните констелации не сочат края на света, земята продължаваше да бъде раздирана от войни, а в небесата бушуваха стихии на 17 януари 1524 г. в катедралата Свети Петър, по време на службата, която извършваше сам папата, от колоната се отцепи голям камък и падна в краката на римския първосвещеник. По цяла Европа започнаха ужасни проливни дълздове. А над Стамбул сияеше слънце, чумата отстъпваше и по затрупаните със смет улици на столицата нямаше вече черни ковчези. Луиджи Грити предлол си на султана да попълни държавната хазна от собствените си средства, без да иска нищо в замяна, което беше оценено не само като почтителност от страна на сина на венецианския долс, но и като проява на голяма вяра в блестящото бъдеще на високата порта, понеже доверието на търговеца, който влага пари, е винаги по-скъпо от всичко. Сюлейман разпореди на Куджа Синан бързо да издигне до дома на Ибрахим на хиподрума разкошен дворец, достоен за великия везир и султанската сестра. На 24 януари султанът тържествено откри празнуването на Байрама. След молитвата в света София Сюлейман минаваше по площада в златна карета, запрегната с бели коне, насочвайки се към двореца. Начело на кортежа на пето яздеха конете си везирите, следваха гиеничерските аги, а зад тях по двойки вървеше султанската свита с огромни челми и ослепително бели кафтани. Тълпата възторжено викаше «Да живее султанът!» Три дена Стамбул тънеше в хилядогласна врява, рев, вой и викове. Биеха тъпани, звъняха сазове, 113, писукаха зурни и топовни залпове, ужасяваха земята и морето. Зеленикавият босфор преливаше от черни, розови и кафяви краски от огньовете по хълмовете на Стамбул. На площадите и широките улици бяха поставени огромни стълбове за люлки, обвити с лаврови, маслинови и портокалови клонки. Отгоре бяха покрити с ярки платнища, под които бяха накачени пастърма, суджуци, Нарове и препечени гевреци. Най-смелите от веселбарите, като се засилваха, излитаха чак до върха и извивайки се, се мъчеха без помощта на ръцете да отхапят от нара от геврека или суджука. Други се въртяха на огромни колела, ту нагоре, ту надолу, пищяха и викаха възторжено като еничери, покачили се на вражески каменни стени. Улиците бяха пълни с безделници, които се мотаеха напред-назад, едни търсеха развлечения, други пиеха и плюскаха, трети носеха шишета с гюлова вода, с която пръскаха миновачите, като искаха за това по аспра. А после цели 40 дена в света София и джамията Фатих извършваха според обичая утринна молитва, за да се изпълнят всички желания. Когато започнаха априлските дъждове, водата от третия дъжд събираха в казан, понеже притежавала целебна сила. За Хорем тези няколко месеца бяха, може би, най-спокойните от цялото й пребиваване зад вратата на блаженството. Валидеханам с Хатидже се готвеха за сватбата, а главният евнух беше край тях от сутрин до вечер. Ханамите скучаеха в градините на харема и се очудваха, че султанът съвсем забрави за техните песни и танци и вече не развлича уморените си от държавни работи очи с техните млади тела. Хорем се грижеше за децата си и се вслушваше, как в нея расте и рита третото дете. Викаше при себе си мъдреци и прекарваше по цели дни в тишината на султанските библиотеки. През май 1524 г. Сюлейман обяви, че жени се страсиха Тидже, прочута по всички земи с красотата, ума и благородството си, за великия везир Ибрахим Паша. Над Мейдън бяха опънати просторни купринени шатри и беше издигнат престол за султана. Седем дена там вървяха султански гости. Девете хиляди еничари с пахиите – султанската челят и столичните безделници ядяха, веселяха се, славеха султана и неговия род, желаяха щастие на младоженците, стреляха с мушкети, биеха тъпани. На осмия ден в шатрите, където бяха натрупани цели купчини ядене, съпроводени от еничарите, дойдоха везирите, пашите и бейовете. Пратениците на младоженеца – Вторият везир Аяс Паша и старшият еничерски ага посетиха султана и му разказаха как вървят сватбените тържества. Султанът щедро дари всички и според обичая похвали бъдещия зет. На деветия ден булката трябваше да бъде изведена от вратата на блаженството и предадена в дума на младоженеца. Преди това в царския харем се състоя тържественият ритуал на каносването, където присъстваха всички красавици от Харема на чело с Валиде Ханам. Само Хорем не можеше да съзерцава, как боядисват с кана косите на хатидже, как натриват смазила тялото й, понеже още от самото начало на сватбените празненства султанката не се чувстваше добре. Сякаш някаква невидима сила се гавреше с Хорем и отнемаше дори възможността да се полюбува, ако не на своето, поне на чуждото щастие. В този момент тя се мяташе в стаята си. Дива болка разкъсваше малкото й тяло и никой не можеше да й помогне, не помагаха и никакви молитви. Султанът ти изпращаше поздрави, но не идваше сам, понеже неговото присъствие на сватбата беше наложително, пък и освен това не беше свикнал да вижда своята хорем болна и някак си не можеше да си представи да е край нея, когато тя е в такова състояние. А сега той оглавяваше величествената процесия по отвеждането на Хатидже в Ибрахимовия дворец. Минаваше по улиците на града в златната карета, сякаш между две стени от злато и коприна. Зад него вървяха еничарите и живописно облечените придворни, които носеха големи чаши с шербет и направени от захар дворци с златни украшения, дървета, приказни животни и цветя, символа на плодовитостта и малки кипариси звучаха стиховете на Сади. Бъди плодовит като палма или свободен и висок като кипарис в каретата, заедно с султана седеше и каносаната булка с на роба, с наметка от самурени кожи, с жълти чизми и ниска шапчица покрита с вуал. Подаръците на падишаха украсяваха челото, ушите, шията, ръцете и нозете й. Седемте скъпоценни подаръка трябваше да символизират седемте сфери на живот, в които ще бъде булката. Приятели на младоженеца и роднини заставаха да пазят брачната стая от зли духове и магиосници. В спалнята беше приготвена трапеза за младоженците печена кокошка, тънки гевреци с подправки и една форма. Всеки от двамата трябваше да изяде от нея по половинка, което означаваше единство. В Ибрахимовия дворец султанът беше посрещнат от първите велможи на държавата Великия Мюфтия и учените Олеми. Сюлейман седна в залата между Великия Мюфтия и Шемси Ефенди, възпитателя на своя син Мехмет, и изказа желание да се проведе научен диспут. Учителю, обърна се той към Зембилли. Какво ще кажеш, има ли някаква материя извън пределите на небосвода и звездите? Материя, отговори, важно мюфтията. Се оговорихме да се нарича само това, което се намира под този небесен свод. Всичко друго не. А какво ще кажеш, учителю? Попита още султанът. Има ли зад този свод нещо нематериално? Неизбежно. Отговори Зембилли, Понеже видимият свят е ограничен, прието е за негови предели да се смята сводът на сводовете. Следователно, трябва да се направи извод че нещо, което се намира зад пределите на небесния свод, трябва да се различава от онова, което се намира в неговите предели. Но ако разумът ни кара да признаем, че съществува нещо материално, попита султанът, то има ли и то от своя страна предел? И ако има, до какви предели се простира то? Ако пък няма, то по какъв начин безпределното може да се редува? Всичко това извънредно много ме вълнува. Беше принуден да признае великият Мюфтия. Ако го не го вълнува, забеляза Сюлейман, може би ще ни дойде на помощ почтеният Шемси Ефенди. Издигнат, отстранен и отново издигнат до висотата на възпитател на султанския син, Шемси Ефенди се стремеше да прояви пред Падишаха цялата дълбочина на знанията си. И макар и да не бе редно да взема думата, след като сам Великият Мюфтия беше отстъпил пред мъдростта на Повелителя на века, той се изкашля, изчисти носа си и като опъваше скокалестите си колена, полите на празничния халат, изрече. Всевишният Бог с волята си може да събере всички твари, които съставят и този видим, и другия небесен свят, да ги събере заедно и да ги сложи само в крайчеца на една орехова черупка, без да намалява размера на световете и без да увеличава обема на ореха. Ако искаме да разберем цялата безмерност на Вселената, трябва да си спомним Хадиса на пророка, който ни показва Ибн Алфа Ких 114. Земята се държи на рогата на бик, бикът на риба, рибата на вода, водата на въздуха, въздухът на влагата и влагата свършва знанието на знаещите. По-нататък Шемси Ефенди приведе за свое оправдание цитати от Корана за човешкото несъвършенство. От четвъртата сура, защото слаб е създаден човек от седемдесетата сура. Наистина човек е създаден извънредно колеблив. От седемнадесетата сура, човек е нетърпелив и безразсъден. Мюфтията, улимите и всички присъстващи веднага се изказаха за цитатите. Точни са, правилни са, съвършени са султанът милостиво изказа съгласие с единодушното мнение на учените и опасението изчезна от сърцата. Шемси Ефенди цъфтеше, а Сюлейман мислеше колко мъдра се оказа султанката Хасеки, като настояваше за отстраняването на този учен глупак, напомнящ за легендарната мануса от Тарса. Когато злите духове я попитали, къде е бил Аллах преди да сътвори небето, Мануса, без да й мигне окото, отговорила. Върху една сияйна риба, която плувала в светлина, Шемси Ефенди не се объркваше, както и Мануса, но можеше ли такъв човек да учи бъдещия повелител на века и на какво ли можеше да го научи? На смяна на учените дойдоха поетите. Учените притежават знания, затова често могат да проявяват независимост, а поетите притежават само думи, затова се нуждаят от покровителство. А за покровителството трябва да се бориш. Призванието на учените е да пазят знанията, а пък поетите често приличат на петли, които кукуригат дори когато още не е разсъмнало. Те нямат търпение веднага да запознаят света с първата дошла на езика им дума. Един от тези поети при султан Баязит, решавайки да надмине Шахнаме на Фирдулси, беше написал Сюлейманнаме огромна поема в която беше събрал всички легенди и сказания за цар Соломон и беше изложил всички известни тогава сведения за световната история, алгебра, геометрия и астрономия. Бяха излезли 360 тома. Султанът беше попрегледал 90 тома, а останалите беше заповядал да изгорят. Поетът беше наречен Узун Фирдулси – Дългия Фирдулси. Случи се така, че всички велики поети бяха умрели при Баязит и Селим. Нямаше ги вече Неджати, Ахмет Паша, Месихи и Михри Хатун. Не доживя само два месеца до сватбата на Хатидже, знаменитият певец на виното и ляс Ревани. Той беше почти единственият поет, при когато думите не се разминаваха с делата, Та да за него съвсем не подхождаше казаното в Корана, че поетите никога не правят сами онова за което говорят в стиховете си. Ревани пишеше стихове за виното и радостта и ги пееше цял Стамбул, а самият поет също прекарваше всичките си дни в безкрайни голя с приятелите си и без да се срамува, бъркаше за тази цел в султанската хазна. Още при двора на султан Баязит, където той се беше харесал с няколко свои стихотворения, Ревани беше получил твърде почетна длъжност, беше назначен за началник на кервана, който ежегодно возеше в Мека и Медина пари и подаръци за богомолците. Поетът беше пропилял по пътя всичките пари, беше разпродал подаръците и, опасявайки се от баязидовия гняв, беше избягал в Трабзон, в двора на Шехзаде Селим, който тогава връждуваше с баща си. Ревани беше усмян. За оправдание, той измисли стихотворение, в което се опита да изтълкува постъпката си с мистични причини. В това стихотворение имаше едно двустишие. Зарад устните ти знаеш ли какво ми казват? Онзи, който държи меда, си облизва пръстите, ми казват. Селим, който също се развличаше с стихотворство, като искаше да се пошегува с поета, приначи двустишието. Ей, ревани, виж какво ми казаха. Онзи, който държи меда, си облизва пръстите и ми казаха. Когато Селим стана султан, направи поета началник на султанската кухня. Но Ревани скоро започна да краде и оттам. Преместен да завежда ВКФ 115 на света София, отново се отдаде на кражба. Тогава го изпратиха в почетно заточение. Да наглежда минералните бани в бурса. Ревани там си караше рахата с държавни пари построи в Стамбул до Кърк Чешме Джамия, която според обичая нарекоха на името на Онзи, който беше дал парите за построяването й. Великият поет беше погребан в двора на Джамията, без да успее да види пишната сватба, която Сюлейман вдигна за сестра си. Само стиховете на Ревани от поемата му «Вишретнаме» звучаха в тези дни навсякъде, като предизвикваха зависта на Сюлейма новите придворни поети. Сулейман, който още с първите стъпки на властването си обеща да стане велик и прославен султан, засенчваше сякаш със сиянието си всички наоколо, и макар че в двора му се тълпяха цяла сюрия учени, музиканти и поети, нито един от тях не беше способен да излезе извън пределите на посредствеността, въпреки че най-известните от тях си присвояваха гръмки псевдоними Газали, пишещия Газели, лями, сияещия Хайли мечтателя, фазъл, съвършения, зати, неповторимия. В действителност сияещия сияеше само за себе си. Съвършения проявяваше само съвършена бездарност, а мечтателя хитруваше, както можеше, за да изпревари другарите си пред султана. Неповторимия се прослави с това, че безсъвестно крадеше от младите неизвестни поети, като включваше стиховете им в свои дивани и отгоре на това се възмущаваше, когато те се опитваха да се оплачат. Вие трябва да се гордеете с такава чест, да попаднете в диван на самия зати. Кой ли би ви познавал, ако не бях аз? Никой не пишеше оригинални стихове, а процъфтяваше подражанието. Преписваха великия низами, пееха песните на неповторимия навой, усъкътяваха блестящия хафас и изискания физоли. За това съдействаше сам султанът, като поръчваше на поетите да подражават на поемата на Хамди Челеби «Дарът на влюбените», която поетът беше написал в чест на завземането на Константинопол от Мехмет за воевателя. Поетите пристигнаха на сватбата в широки бели дрехи, на пояса на всеки имаше кожена чантичка с книгите му и с чиста бяла хартия и мастилница, та да могат незабавно да напишат стиховете на всеки желаещ. Четяха пред султана, Започвайки с най-стария, Зати. Състезанието беше ожесточено и продължи много. Гостите през това време изпиха доста шербет и изядоха цели купища лакомства, щом не може да се забавлява охото, нека поне се наслаждава езикът. Победи хитрият нисък и дебел Хаяли, мечтателя, който всъщност беше преписал поемата на Хамди, като беше сменил в нея само имената на героите за Хатидже там имаше такива строфи. Балсам за душите е шербетът на нейната уста, а къдрите и ще вземат на всеки ума. За Ибрахим в поемата бе написана следната газела. С огън свет на свеща на сърцето любовен и душата пламна в този огън, като пеперуда. Розово грей на светът, дочакал ден пролетен, а сърцето ми като лале се обагри в кръв. А по-нататък, всичко беше като Охамди, което присъстващите поети искаха да кажат с възмущение на хитреца Хаяли, но Сюлейман вече беше вдигнал ръка, провъзгласявайки го за победител и определяйки наградата разкошен халат и мастилница от тюркуас. Но останалите поети както и на всички гости, бяха подарени кошници с редки захаросани плодове, които те можеха да си занесат вкъщи. В това време от султанския сарай пристигна гончия с радостна вест. Султанката Хасеки беше родилът на повелителя на века, прославения султан Сюлейман, още един син. Беше 29 май, денят на превземането от Мехмет, завоевателя на Константинопол но с името на завоевателя султанът вече беше нарекал първия син на Хорем. Затова той тържествено провъзгласи пред гостите, че дава на втория син на Хасеки името Селим, в чест на своя славен баща и веднага заповяда да изпратят на султанката като дар голям рубин. Неговия любим камък и златна стълбичка, за да може да се качва на кон или камила, а някои от присъстващите си помислиха, за да може да се катери по удобно към върховете на властта. А Хорем не мислеше нито за властта, нито за султана, нито за себе си самата. Лежеше измъчена, обезкравена и все още не вярваше, че е родила. Така неочаквано. Третото си дете, тъй като то се роди, както и Михримах, преждевременно, сякаш го теглише към живота, бързаше да се появи на този свят. Момчето, макар и недоносено, беше пъргаво и пискливо, с червени като на майка си коси и повивачките бърбореха, че целият се бил метнал на майка си, а що ме така, щял да бъде щастлив в живота и непременно щял да стане султан. Хорем се усмихваше през сълзи и лежеше мълчаливо, а когато поднесоха сина към гърдите й, не искаше дори да го погледне. Нещо я беше ядосал още с раждането си. Що за дете беше? под каква звезда беше заченато, зло или добро беше дошло с него на света. Радост или мъка ще донесе на майка си. За сега беше донесло огорчение. Защото тази толкова жадувана от Роксолана на сватба не излезе нито за нея, нито заради нея. Сватбата кънтеше и ечеше по цял Стамбул и вече привършваше, а Хорем не можеше да я зърне дори с крайчеца на окото си султанът беше милостив към своята хорем. Отново не изчака 40 дена за очистване на родилката и още на третия ден посети султанката. Показаха му си на Селим, той щедро дари майката и детето, а след това попита Хорем какво е най-съкровеното и желание. Да видя сватбата на вашата сестра. Едва се усмихна Хорем, но нали тя вече свърши? Очуди се султанът. Нима може нещо да свърши без вашата повеля, господарю мой. Вие не можете само мъртвите да възкресявате, понеже това е волята на Аллах, а всичко останало на тази земя е по вашата воля и по височайшата ви повеля винаги може да започне отново дори и онова, което отдавна се смята за приключило. А вие, моя султанке, ще намерите ли сили, за да се вдигнете толкова бързо след вашите свещени усилия? Попита грижовно Сулейман смятайте, че съм се вдигнала вече и отново съм ваша най-вярна слугиня, о, мой великодушни повелителю! Това беше чудо. Роди едва ли не седеммесечно дете, а то беше побуйно от Мехмет. Измъчена от преждевременното раждане, почти умираща, беше готова да се вдигне от постелята след 3-4 дена, само за да задоволи любопитството си, наблюдавайки чуждото щастие. Султанът заповяда след 6 дена да подновят тържествата на Атмейдън. Набързо беше направен един покрит кьошк, защитен с дървени решетки и послан отвътре с килими. Сюлейман поведе своята султанка и заседна там с нея цял ден, като двамата наблюдаваха състезанията на пехливаните, стрелците, жунглорите и акробатите. След това, придружен от велможите и нарушавайки вековните обичаи, взе със себе си султанката и навести зет си и сестра си в техния дворец, за да узнае щастливо ли живеят и за да им връчи нови щедри дарове. Отново се върна в кьошка на Атмейдън и сега гледаше как гощават неговите верни еничари и им дават пари, радваше се, че от днес в столицата, а следователно и в цялата държава, се възцаряват силата и законът, и че неговият народ посреща с такова веселие султана и султанката. А Хорем седеше до султана, часове наред гледаше бурната веселба на стамбулските безделници и мислеше за чуждото щастие. На султана и пресум не му минаваше, че с тази разкошна, невиждана още в Стамбул сватба, той сродява и укрепва двете най-големи и най-враждебни сили в своята държава, които рано или късно ще трябва да се сблъскат и едната от тях неизбежно ще загине. Едната от тези сили той непредпазливо показа на народа и с това я направи стократно по-слаба, понеже след като беше толкова високо възнесена, народът веднага я възненавидя, а другата сила за сега оставаше скрита и от това беше много по-силна. Явната сила беше Ибрахим, от сега не само Велик Везир, но и Царски Зет. А скритата сила – Руксулана, чието време още не беше настанало, но някога можеше и трябваше да настане. 115 имот, даден за благотворителни цели. Бележка на автора. 114. Собствено име. Бележка на автора. 113. Вид струнен инструмент. Бележка на преводача. 112. Наместник на пророка. Тук авторът допуска неточност, не султан Сюлейман, а баща му Селим си присвоява званието Халиф. Бележка на преводача 110. Легендарен кон, на който уж пророкът Мухамед извършил пътешествие на небето. Бележка на автора 111. Мюсюлманското име на Ной. Бележка на автора 109. Празник в Украина и Белорусия, сроден с нашия Еньов ден, продължител на езическия славянски празник за посрещане на лятото. Бележка на преводача Изтрезняването Да живееш сред зверове Тук не криеха. Напротив, перчеха се с това, че са зверове. Чуждоземните посланици, преди да попаднат в тронната зала, за да целунат края на Сюлеймановия кафтан, бяха превеждани през двора, където стояха огромните сиулиманови слонове, а след това между клетките с лъвовете и леопардите през един тесен проход, тъда да им се струва, че всеки момент през прътите може да се промуши страшна лапа на див звяр с яки и остри като ятагани ногти. Султанът вземаше дори в поход своя зверилник и често пред входа на неговата на червена шатра, разпъната на дебели, отлети от злато стълбове. Привързваха хищни пантери и гепарди, сякаш за да. Покажат, ето, вижте, падишахът повелява дори на дивите зверове. Но имаше сила, от която се боеше и самият султан, призвана да укрепва и поддържа империята. Понякога тя я разтърсваше така неочаквано и страшно, както никоя друга. Тази сила бяха еничарите. Султанската войска, която няколко столетия вдъхваше страх на Европа, Азия и Африка, беше измислена от брата на султан Орхан – Алайдин, който доброволно се беше отказал от претенции за престола и беше станал велик везир на своя по-малък брат той беше въвел за християните в покорените земи кръвния данък – Девширме. Веднъж на пет години нарочни султански чиновници трябваше да вземат от всеки 40 двора по едно петгодишно момче, при което избираха най-годните и здравите. Отвеждаха децата за винаги с печални лица, родителите, роднините, братята и сестрите им горчиво плачеха и ехтеше такъв вик, че не беше възможно да се предадеш човешки език – като обличаха траур и власеници, злочестите родители си посипваха главата с пепел и силно викаха. Живите завиждаха на мъртвите, когато откъсваха децата от родителите. Имаше много скръп, сълзи и страдания. Този стон щеше да се промъкне през дебелия слой на столетията. Пиеха кръв от народа най-чиста и най-невинна. Лишаваха народа от бъдеще мислейки в самоувереното си заслепение, че бъдещето е само тяхно. Ала един казваше, когато децата бъдат принудително ислемизирани и взети, като войни на държавна служба, с това ще се извоюва тяхното временно и вечно освобождение, понеже думите на Корана гласят, че у всяко новородено е заложен стремеж към исляма. А когато този стремеж се разпространи сред войската от християнски деца, тогава ще бъде лесно с тях на помощ да се приобщават към исляма техните съотечественици и по този начин броят им ще расте. Взетите във вечно робство деца ги обучаваха повече от 10 години в училището за Аджими 116 в Сютлюдже на чуждия език, вярата и изкуството да убиват хора, като ги държаха по няколко хиляди в едно огромно мрачно здание, в ужасна теснотия и жестокост. След това най бяха изпращани феничерски орди, а останалите отиваха като слуги в султанския двор и дворовете на велможите и продължаваха да учат, като се избираха една или друга специалност. Някои от тях за цял живот си оставаха слуги, а други, като например прочутият майстор Синан, проявяваха надареност, трети достигаха до най-високи длъжности в държавата, а при Сюлейман ставаха вече дори велики везири, като се отплащаха на света със същата жестокост, каквата беше проявил той към тях и тяхното детство. Младите еничари биваха обучавани и по-нататък. До 25 и до 30 години, докато накрая не станеха войни, каквито светът не познаваше. Еничарите не бяха прости, вулгарни главорези, както си представяха непосветените. Учеността засилва подлостта и жестокостта, така смятаха наставниците на тази войска. Затова неуморно продължаваха да учат еничарите чак до смъртта им, за да стигнат до най-голямо умение и съвършенство. И те оправдаваха надеждите. Стреляха с лък така, че улучваха летяща птица в окото. Биеха се с ятаганите не само в ръкопашен бой, но и можеха с един замах да прикуват човека до стената, като пеперуда с кърфица – Знаеха тайните да поставят барут под стените на обсъдените крепости и като се промъкваха през проломите, безмилостно се хвърляха върху главите на защитниците едновременно с грохота от взрива, без да искат съвет от никого. Знаеха кой враг как да сломят, без да очакват ничия помощ, при необходимост строяха кораби, отливаха топове, приготвяха барут, правяха мостове за преминаване през реки и тресавища не познаваха милост, не забелязваха човешките сълзи, не се надяваха някой и тях да оплаче и мълчаливо погребваха убитите си. Имаха си свои мами, мъдреци, поети и дори светци, за какъвто беше смятан бедният дервиш Хаджа Бекташ 117. Силните и здрави юноши, откъснати от родината, вярата и езика на бащите, с усъкатени за винаги души, бяха без друга опора в живота, освен султана, който лицемерно ги наричаше свои синове и нямаха нищо свято, освен възнаграждението за кървавата служба и грабежите, с които завършваха всяко клане. Живееха в огромни казарми, близо до Атмейдан и топкапа, като монаси, нямаха право да се женят, цялото им имущество беше с тях и на тях. Спяха на търкаляни на твърди плъстени постелки, като кучета и за най-малкото недоволство ги наказваха със смърт. Нощем не смееха никъде да се отлъчат, за това също ги заплашваше смърт. Вървяха в поход след султана, който се кипреше на коня с златна окраса. Покорни и мълчаливи, обгорени от страшното слънце, шибани от дъждовете. Затъваха в блатата с тежките си абени дрехи, които с месеци не изсъхваха от пот и вода и гниеха върху тях така, че телата им се спарваха и на теничерските орди се стелише такъв тежък смрад, като над слонските табуни или над стадата овни, карани подир войската за клане. Обречени да бъдат стадо, бяха ли още хора? Оставаше ли в тях поне зрънце разум, доброта и благородство? Имаше само сляпа храброст, но когато ги гледаше, човек можеше да се усъмни. Дали наистина храбростта беше човешка черта? Смъртно изтощени в боевете и походите, или пък измъчени през деня от непрекъснатите военни упражнения. След вечерната молитва се строполяваха за няколко часа върху твърдите си постелки, като добитък. Смятаха ги за опора на султана и империята, а спяха като бедни занаячи, които нямаха къде да отидат от мизерните си работилници, като кожари, които лягаха сред каците с щавени кожи. Като бакърджи, които и нощем сънуваха неспирния звън в ушите като уличните бербери, които вземаха само по едно акче на човек. Като най-бедните арменци, които през нощта трябваше да палят подземните печки на хамамите и изобщо не излизаха на бял свят. Като бедните метачи на пазарите, фарашите, които си спяха върху метлите сред купчините смет. Светът беше безмилостен към тези нещастници и не им даваше никакви надежди за освобождение. Когато ги караха на война, отиваха без съпротива, Понеже нямаше къде друга да, да идат, когато другите се молеха, те също отнема и къде се молеха. Когато някой ядеше лакомо, преглъщаха слюнката си и яростно скърцаха с зъби от глад, като мислеха само как ли да измъкнат някое крайче и за себе си, понеже се наяждаха до насита само тогава, когато след боя идваха приказаните с пилав и живите получаваха освен своя и пая на загиналите. Дързостта и горчивият смях на Бекташ им допадаха. Като Бекташ те можеха да смятат на този свят свое само изяденото, и то не задълго. Както и на Бекташ, и на тях винаги им стържеше в корема от глад, защото едяха истински само след бой, а в мирно време, два пъти на ден, след утринната молитва и преди сън. Веднъж, гладен като еничарин, Бекташ срещнал някакъв човек, подир когато вървели добре облечени и охранени, едва ли не допръсване, слуги. И той възкликнал, «О, Аллах, погледни този човек и вземи от него пример, как трябва всеки да си гледа робите». Един човек казал на Бекташ, «Ако продължи така, светът ще се преобърне и всичко ще е с дъното нагоре». «Кой знае?» – засмял се Бекташ. «Може пък дъното да се окаже по-добро». Еничерите пазеха царството – но в същото време бяха неговата най-голяма опасност, като буре с Барут, което може да разруши непристъпната вражеска стена, но да вдигне във въздуха и своя нехаен и непредпазлив стопанин. Започна се през едно Мартенско утро на 1525 г. Девет месеца след пишната сватба на Хатидже и Ибрахим. На закуската еничарите обърнаха бъкарените си тасове с пилав, който не бяха докоснали и започнаха с всичка сила да ги удрят с лъжици. Каза Анкъл Дърмак. 118 тревяха еничарите. 8000 души блъскаха с всички сили бъкарените тасове и този страшен шум изпълни мрачните еничарски казарми, пространството около Атмейдън, Султанския дворец Тупкъпа и цял Стамбул дворцовите слуги се разбягаха. Каподжиите изоставяха вратите, които трябваше да пазят. В харема ханамите изплашено затискаха главите си извъзглавници, за да не чуват този ужасяващ грохот. Улиците мигом опустяха. Бакалите на пазара затваряха дюкяните. Занаячиите заключваха занаячиниците. И по целия Стамбул се разнесе заплашителен, тревожен шепот. Казан Калдермак. Кучетата завиха като наумряло, а след това с див вой от казармите се изляжи възловеща вълна и заля цял Стамбул с разруха, грабежи, унищожение, огън и смърт. Феничерския двор на тупка всичко кипеше, еничерите се втурваха към вратите на блаженството, които бяха пазени от бели евнуси и крещяха «И до там ще стигнем, ще измъкнем за косите проклетата вещица, омагиосала нашия султан. Вилнеяха край двореца на Ибрахим, отправяха заплахи към омразния гръцки изрод, завладял на хално родния им баща, Падишаха. След това се спуснаха по улиците на Стамбул, грабеха пазарите и еврейската махала и отново се втурваха към вратите на бълсенството, изпращайки проклятия на Георката, която разда на техния царствен повелител недонощчета. Цяла седмица Стамбул беше във властта на разбунтувалите сеничари. Джелепите, които снабдяваха града с овци и крави, се бояха да се покалсат пред вратите на Стамбул. Огънят под огромните бъкарини казани в султанските кухни угасна. Ханамите се хранеха само с запасите от сладкиши, намерени по килерите на евнусите. Хорем не излизаше от стаята си. Неистичани при привалида ханам, нито при главния евнух, не поиска ничия помощ, не молеше никого, не проявяваше нито страх, нито отчаяние. Жестоко гълчеше слугините и се нахвърляше върху тромавите евнуси, прегръщаше дечицата си, вземаше на ръцето едното, то другото, целуваше ги и мислено повтаряше «Моите деца са султански деца». Дечицата ми, дечицата ми. Хатидже избяга през нощта от своя. 118 буквално, обръщай казаните. Обърнатите казани били признак за еничерско недоволство. След време този израз започнал да означава еничерски бунт. Бележка на автора Павло Загребелни Дворец и едва молса да стигне до летния султански сарай Карагач. Сюлейман беше вече няколко месеца на лов в Едирне. Като чузаничерския металс, прекрати лова, но не се върна в Стамбул, а потегли за Силиври, качи се на султанската си ладия с златен дракон на носа и започна да се разхолзда по дърданелите, съзерцавайки гористите брегове, кафяви, мрачни и пусти като гробища. Срещу султана заплуваха еничери с големи гемии и започнаха да викат, че той трябва да им плати за три години служба и да възвърне бащинската си благосклонност, за която отдавна беше забравил заради този подъл грък и окаяната вещица, погубваща скъпоценния му усивот с магиите си. Султанът не поляела да разговаря с метелшиците. Заповяда да чакат връщането на великия везир от Египет, където той беше отишъл за пари. Тогава еничерите се завтекоха към везира Аяспаша, надявайки се той да се застъпи за тях пред султана. Но какво му усеше да направи този човек, който не беше способен да каже две думи и когато единствено го биваше да размахва сабя под стените на вражеската крепост? Еничерите разграбиха неговия дворец, опустошиха и изгориха двореца на Ибрахим, оплечкосаха двореца на Скендер Челеби, Отишъл с Ибрахим като султански дефтердар. Вече не мол сеше да ги осмири никаква сила. От тях трепереше цял свят. Нека сега трепери Стамбул и самият султан. Султанът ги наричаше свои синове, братя и деца, а ги държеше като гладни кучета. Нека сега дойде при тях с прости дрехи, без пишната си свита, да дойде пеша и да им се поклони до земята, а те ще седят край казаните с тлъсто овнешко и ще викат Дестур. Внимавай! Три години без заплата, без плячка, без внимание и почет. Бяха винаги едно могъщо тяло, една неразделна душа при султана. А сега ги откъсваха, разделяха и разединяваха. Ибрахим, който беше изпратен с невиледана пишност от султана да въведе ред в Египет, подбра от само младичките и снажните, понеже те му бяха нулсни не като войни, а като украшение наред с хубавите палсове в бяла куприна и бели кръгли шапки. След Великия везир Сюлейман тръгна на лов в Едирне, съпроводен от 40 000 конници, а от еничарите взе само най-опитните в ловното изкуство, пък другите остави в Стамбул край постния пилав, който беше отишъл в Египет, щеше да забогатее, който беше попаднал и е лов, поне щеше да си хапне дивеч, а за останалите в Стамбул нито милост, нито пари, нито плячка. Последен път им даде да се награбят до насита султанският зет Ферхат Паша. Докато Сюлейман се тъпчеше с пъхиите си под стените на Родос, еничарите на Ферхат Паша осмиряваха източните провинции, където се бунтуваха казалбашите, арменците и туркменските кшемея бяха очистили така грижливо земята от хора и богатства, че тя още дълго щеше да леле и пуста и разорена. А пък самите те с претъпкани от плячка кожени мехове довтасаха с главореза Ферхат Паша в Родос, като улучиха точно момента, когато войската вече влизаше в победената крепост и настъпваше великият час на грабеж, но нямаше какво да се граби. Само голи камъни и безмълвна чума а после заседнаха в столицата само папостен пилав и отново трябваше покорно да чакат кого от тях ще прибере безмълвната смърт. Изпращаха с завистливи погледи щастливците, които отиваха отвъд морето или поне в Едирне. Късно през есента дойде ужасната вест за гибелта на еничерския любимец Ферхат Паша. Сюлейман не прости на своя зет грабежите му в Анадола и Сирия. Току-що издигнал омразния грък Ибрахим на поста Велик Везир, той извади от везирския диван Ферхат Паша и го изпрати Санджакбей Жакбей в Смедерево и наместник в Белград. Това беше нечувано понижение. Поне да беше румелийски Бейлер Бей, а то Сан -бей като прост Паша. Не помогнаха и молбите на принцеса Селджук и застъпничеството на Валидеханъм, не се оплаши султанът и от застрашителния ропот на еничарите, напомнящ трева на див звяр в клетка. Ферхат Паша, блестящ войн, непобедим пълководец, страшилище за отстъпниците и неверниците, след като пристигна в Белград, реши да покаже на Сюлейман я какво е способен и с 15 000 войска, подтикнал Бали Бей да тръгне с него, се отправи към Срем да удари там унгарците. След като се бяха прехвърлили през Сава, и бяха оставили на реката корабите с една малка охрана, бяха тръгнали с огън и меч по беззащитната равнина, опустошавайки лозята, изгаряйки недоизгореното, грабейки недограбеното и убивайки всичко живо, което им попаднеше по пътя. В това време смели сръбски лоткари се бяха добрали с кришъм до корабите и ги бяха запалили и пребили охраната а унгарската войска внезапно беше ударила като един железен юмрук по разпокъсаната войска на Ферхат, Паша и Балибей. От 15 000, бяха избити, няколко хиляди бяха попаднали в плен, а пък онези, които се бяха втурнали назад, след като не бяха намерили корабите, бяха затънали в Сава и само единици бяха имали късмет да преплуват мътната бурна река. Сред тях бяха и Ферхат, Паша с Балибей. Беше загубено всичко хората, конете, оръжието, знамената. Победителите бяха изпратили най-хубавите коне, знамената и пленените велможи на краля в Буда, а опозореният Ферхат Наша не беше измислил нищо по-добро, освен да тръгне след няколко месеца за столицата, надявайки се, че неговата жена и майка на султана ще се умеят да се застъпят за него пред Сюлейман и отново да му върнат положението на везир. А в това време от източните провинции непрекъснато идваха нови жалби срещу султанския зет. Той беше изпотрепал там много верни на султана Велможи, за да заграби богатствата им. Докара в родос на Сюлейман богати дарове, но за себе си бе взел хиляди пъти повече. Подстрекаваше еничарите срещу султана. Всъщност Ферхат, паша по това малко се различаваше от другите свъдливи мюсулмани. Но той увеличи провиненията си с поражението, претърпяно от унгарците и сърбите в похода, на който никой не го беше изпращал. Султаните не прощаваха никому пораженията. А на всичко отгоре, в това време, унгарският крал дръзко отхвърли предложението на Сюлейман за вечен мир. Султанът се ожесточи. Не искаше да приема Ферхат Паша, като казваше, че е заед с важни държавни работи. Край тупка Паш със злорадство. С какви държавни работи? С червено косата вещица и омразния гръкли. А за истинския войн няма време. Султанът тържествено изпрати Ибрахим в Египет, като придружи корабите му със своята позлатена ладия до принцовите острови след това извърши тържествено шествие по столицата заедно с султанката Хасеки. Тя седеше до падишаха в украсената с злато-бяла карета, запрегната с бели коне, и двамата сияеха в злато и скъпоценни камъни. След това Сюлейман замина на лов в Едирне, като заповяда на Ферхат, паша да пристигне там на отчет за своите действия в Белград. Нищо не прилича така много на войната като лова. Затова султанът само главява лува, сам гони звяра и следи никой да не се отклонява от задълженията си. Да ставаш рано, да понасеш студ, жега и дъжд, да минаваш по непроходими пътища и всяка минута да си готов не просто за убийство, а понякога и за схватка, за смъртен двубой, когато изплашеният или ранен звяр се хвърли върху тебе, за да намери в твоята гибел спасение – да ядеше чемичен хляб и онова, което сам си спечелил в лува, да пиеш вода от ручеите, а понякога и от блатата. Най-късият път за насищане на човека са хлябът и месото. Така е и в живота. Никакви отклонения. За султана хлябът беше властта, а месото трябваше да се намира чрез лов или война. 40 000 спахии, стотици велможи, Три хиляди телохранители и отбрани еничари придружаваха Сюлейман в горите на Тракия. А десетки хиляди участници в хайката, вдигнати от всички села на този край, гонеха зверовете към техните стрели и копия. Тези хора плащаха дори по-малки данъци в султанската хазна за това, че трябваше да прислужват по време на лов и да приготвят сено и люцерна за хилядите коне и камили, че бяха коняри, камилари – кучкари, соколари и подгонваха дивеча. Всички гори и планини се изпълниха с човешка глъч, с конско цвилене, с рев на камили и лай на кучета, само зверовете се спасяваха от смъртта и спасявайки се, нападаха убийците си мълчаливо, елените летяха като вятър, без да закачат нито едно клонче. глиганите се промъкваха през гасталаците с жестокостта на смърта, Мечките в предсмъртен скок очудено се изправяха на задни лапи и дори убити изглеждаха страшни и силни. Затова Сулейман обичаше да язди между убитите зверове и да ги разглежда от седлото, сякаш повалени врагове на бойното поле. Два пъти в седмицата се връщаше в разкошния сарай, в Едирне край река Марица, където свикваше дивана, приемаше чуждестранните пратеници и изслушваше вестоносците от всички краища на своето безкрайно царство в един дъждовен есенен ден пред двореца събраха няколко стотин български, сръбски, албански и гръцки деца, взети по кръвния данък, да вширме. Доведени от верни хора на султана през каменистите планини, докарани в дисаги от далечна Босна, от бреговете на Струшкото езеро и сладководните славянски реки, дрипави, боси, мършави, клети скупчени в безредна трепереща тълпа – Децата стояха пред двореца и само големите им черни очи светеха върху отслабналите лица, очи, още пълни със сълзи, страх и навеки затаяна дълбока ненавист към унези, които ги бяха откъснали от родната стряха. А султанът минаваше пред тях на черния си кон, целият в злато, кожи и скъпоценни оръжия, и конят му целият беше обсипан с такива украшения, че с тях можеше да се купи не само тълпа от ей, такива малки роби, но и цяла държава. След като се позабавлява с съзерцаването на бъдещите защитници и опората на Исляма, Сюлейман заповяда да пуснат при него Ферхат Паша, който беше принуден, беснеещ и скърцащ със зъби, и тук да чака да го приемат, както преди това в Стамбул. Султанът седеше, подвил крака на широкия разкошен трон, зареел поглед някъде в страни от Ферхат Паша в изпъстрения Сара без китаван. Безмълвните дилсизи стърчаха като каменни идоли до вратите и по всички кюшета на огромната тронна зала, в която нямаше нито един велможа, нито един свидетел на разговора та бил той и някой жалък придворен писар. Но Ферхат Паша се престори, че не забелязва нито мрачното блуждаене на Сюлеймановия поглед, нито подозрително пустата тронна зала нито нежеланите при неговия разговор с султана застанали на штрек неми, който днес бяха твърде много. Той се яви пред очите на Сюлейман с разкошни дрехи, сияещ от богатство, здраве, бодрост и остроумие. Като целуваше дясната ръка на султана, се пошегува как наистина такава бяла. Добре гледана ръка е могла да задържи меча, разцепил стените на Белград и Родос поднесе на Сюлейман сирийско ковчеже от злато и кристал с неимоверно скъпи камъни, като се окоряваше за непростимата разсеяност, понеже трябвало да поднесе това ковчеже заедно с главата на предателя Джамберди Газали, от когато беше спасил престола преди 4 години. Сюлейман мрачно мълчеше. Не откликна на шегата, не благодари за онази предишна услуга, оказана на трона от неговия зет. Ферхат Паша не се смути. Плесна с ръце и неговите слуги внесоха две мъжки и две женски премени от златотка на коприна, ушити по персийски. Покланям се на ваше султанско величество и прекрасната султанка Хасеки, поднесе Ферхат Паша подаръците на Сюлейман. След като моите еничари се поразтъпкаха сред казалбашите, меракът да се бунтуват и мина, и сега са способни единствено да шият ето такива дрехи. Сюлейман най-сетне се смили. Приедаровете. Заповяда да загърнат Ферхат паша с скъп кафтан и да му поднесат на златна табла купчина Дукати. Това ободри Ферхат паша и той без да се бави, премина от поклоните, шегите и ласкателствата към жалбите. Вие отблъснахте своя верен раб от светлината на вашите очи, мой султане, възкликна той с нескриван укор. Верността се доказва с дела, отбеляза султанът. С дела ли? Ферхат Паша мигновено забрави, че пред него не е просто високопоставеният труднина, а загадъчният всемогъщ повелител. Всички обиди, натрупани в продължение на няколко години и подсилени от шушуканията в харема и обожанието на еничарите, моментално кипнаха у него и се изляха неудържимо и бурно. Че с какви дела султанам, я си спомнете, кой друг от възкачването ви на престола е направил повече за вас от Ферхат Паша? Щяхте ли да седите на този златен трон, ако не бях ви донесъл главата на предателя Джамберди? Щеше ли султанът да се нарича Сулейман, ако Ферхат, паша беше направил заговор със същия този джамберди или с туркменските ханове, или с казалбашите? А сега от Ферхат паша още ли дела се искат? Не слизах от коня цели 20 години, ходих с великия султан Селим срещу шаха и срещу халифа, бих се отчаяно с неверниците и изменниците, получавах рани, и за това ме изгониха като куче от везирския диван, изпратиха ме жалък Санжакбей, а Сирия и Египет са дадени на оня, който нито веднъж не е замахнал с меч. Ти ограби нашите източни вилаети така, че те и до сега не дават нищо на хазната. Спокойно каза Сюлейман. Ферхат Паша трябваше да долови в това спокойствие за плаха, но увлечен в своите обвинения, той загуби всякаква предпазливост. Аз ли ги ограбих? Ще видим какво ще остане от Египет след този грък, който благодарение на вашата милост яде и спи върху злато. А пък аз и да съм вземал нещо от онези бунтовници, то е само за да нахраня бедните, вечно гладни, ваши деца, еничарите. И за това ме направихте от везир Санджакбей. Ти опозори дори званието Санджакбей. Допусна 15 000 славна мухамеданска войска да бъде избита от 5000 неверници. Претърпя позорно поражение, а отгоре на това и позорно избяга. Честният войн трябва да остане на бойното поле. Как смееш да живееш след такова поражение? Едва сега Ферхат паша оцени както трябва предвидливостта на султана. Свидетелите тук наистина бяха нежелани немите не влизаха в сметката. Те са неми като мъртъвците. И всичко тук беше мъртво, дори този султан, о когото не трепваше нищо нито в лицето, нито в каменената фигура. Но нали той, Ферхат Паша, великият воин, царският зет, любимецът на еничарите и цялата войска, която държи този златен престол, нали той е жив и иска да живее? Аз ли защо живея? че кой да живее тогава. Ами вие, ваше султанско величество, защо не умирахте вие със своите войни край Родос? Моите 15 000 са избити от 5 000 унгарци, нали? А стоте хиляди мъртви под стените на Родос, които се отбраняваха от 500 неверници. Е, защо не легнахте вие, мой султа, не със своите убити? Аз завоювах Родос, а какво завоювати? този толкова прост въпрос за Вари Ферхат, паша не подготвен. В словесния двобой така и не му бе съдено да победи, понеже падишахът е винаги прав, а поданиците могат да бъдат само виновни. Но той се надяваше поне да изкаже на султана всичко, което мислеше за него, да напомни за заслугите си, които не може да му отнеме и сам Аллах. И изведнъж такъв обикновен въпрос. А какво завоюва ти? и Ферхат Паша, въпреки цялата си дързост, не знаеше какво да каже. Когато ти стоиш, а противникът ти седи, дори само с това ролите са предопределени. Онзи, който седи, обвинява, а който стои, се оправдава. Штом Ферхат, Паша помисли това, цялата му кръв нахлу в главата. Той ли трябва да се оправдава? Пред кого и за какво? Знам откъде са къвгите между нас – възкликна той. Всичко е заради сладкодумния негодник Ибрахим и тази кучка Роксолана. Махай се! Тихо, но вече без да крие заплахата в гласа си, произнесе Сюлейман. Няма да се махна, докато не изкажа всичко. Докато не го чуеш, че кой ще ти го каже? Всички се боят. Всичките са нищожества а аз съм боец. Ходих в славни походи с султан Селим, когато вие още се целувахте със своя грък. Аз. Султанът мръдна пръста си, като направи във въздуха напречна черта, немите тутък си се хвърлиха върху Ферхат Паша и го хванаха за ръцете, но той се отскубна и измъкна кинжала. На страна неми. Ще ви изтрепя всички тук, не се приближавайте. Те го обкръжиха като безмълвна непристъпна стена. Отдалечаваха от султанския трон и прогонваха по паша, който се спъваше в дебелия килим и оплиташе краката си в дългите поли на непрегъващия се от златна окраса кафтан. Не се даде на немите и зад вратата. Премина през всичките дворцови коридори, като крещеше оскърбителни думи за султана и султанката – после, като се избави от преследвачите си, не напусна дворцовата градина, а се разположи на мраморната пейка, поставена още от Баязит Светкавицата, който обичаше да седи тук и да гледа големия шадраван. И продължи да проклина Сюлейман, Ибрахим и особено Георката, омагиосала този нещастен повелител, така че той прогонваше най-добрите си военачалници. Дали Сюлейман чу сам, или му донесоха, че пашата не мирясва, но че ушите на немите получиха заповед да затъкнат глътката на бесния босненец. Немите се нахвърлиха отново върху Ферхат паша и той отново извади ножа си и започна да го размахва, но дотърчаха нови чауши с дълги тежки сопи и наперения двойн беше убит безславно и позорно като побесняло куче. На мъртвия вече Ферхат паша отрязаха главата със собствения му нож, и по-късно се пръсна слух, че с този нож пашата искал да убие султана. Тялото на Ферхат паша лежа три дена до бялата мраморна пейка край Шадравана. Отрязаната глава сякаш говореше на всички, които идваха на прием при султана. За никого няма пощада. След 10 дни в Едир не пристигна печален кортеж от четири карети с охрана от Евнуси. Валиде Хавса и вдовицата на убития, принцеса Селджук – и двете в черно пожелаха веднага да говорят с султана. Но Сюлейман отново беше на лов и се наложи да го чакат цяла седмица. Когато се върна, не искаше да приема принцеса Селджук, но не можеше да откаже на майка си. А Валида доведе със себе си и султанската сестра. «Ти уби мъжа ми!» – развика се още от вратата принцеса Селджук. Теша сърцето си с надеждата скоро да нося такава премяна и за тебе султанът не отговори нищо. Не се разправеше с жени. Заповяда да изведат сестра му и никога повече да не я пускат при него. Не попита за нея чак до смъртта си. Пред Валидеханам се опита да се оправдае. Не беше желал смъртта на Ферхат Паша. Беше заповядал само да го поставят под стража за непокорство и своеволие. Каподжиите жиите го бяха убили в сбиване, Станало луповина пак на самия Ферхат Паша. Но все едно виновните вече са наказани. На майката на султана могат да покажат главите на убитите. Хавса мълчеше, хапеше тъмните си устни. Би предпочела да види други глави, но не изказа на своя царствен син това спотено желание. На сутринта отпътува за Стамбул а пред нея полетя гончия с послание до Хасеки Султанката, в него Сюлейман я канеше да го посети в самотното му студено жилище край Марица и да доведе със себе си децата, за които се бяха затъжили очите и сърцето му. Главният евнух получи заповед да уреди пътуването на Султанката с подобаващата тържественост и с всички необходими удобства. Не беше казано, трябва ли главният евнух лично да съпровожда Роксолана или да остане в царския харем, който той не смееше да оставя без надзор нито денем, нито нощем, но в това време се завърна от султана Валиде Ханам и като узна за прищявката на Сюлейман, сложи край на колебанията на главния страшна Харема, като заяви, че главният евнух ще остане там, където е тя, майката на султана, докато е жива. След смърта и могат да правят всичко, каквото си искат, а за сега тя е пазителка на обичаите и ще изпълни своя дълг пред Аллах до край и твърдо, без да се поддава на никакви слабости и пагубни страсти. Понеже пророкът не напразно беше предупреждавал, онези, които следват своите страсти, искат да ви отклонят от истината. На Хасеки изтига за път охраната от Евнуси и опитният Михмандар 119, който току-що беше придружавал нея, майката на султана. Роксолана излизаше извън столицата за първи път, откакто бе стъпила на Стамбулска земя, слизайки от галерата на Синамага. Отвъд вратите на Сарая, отвъд на зъбените стени и зелените от студените зимни дъждове ровове, на простор, на воля. Да можеше, би паднала на колене в лепкавата студена глина и би се молила на всички богове на света. Остата й се опиваха от вълните ветрове, Сърцето й искаше да изкочи от гърдите от щастие и възторг. И тя едва сега осъзна колко е млада само на 20 години и колко много щастие би могла да изпита в живота, ако имаше онова, което имаха повечето хора на света, без всякакви усилия от тяхна страна свобода и родна земя. Нямаше нито едното, нито другото. Беше принудена да се извоюва свободата по трухи. А вместо с родна земя да се задоволява с злата и жестока чужбина, която беше станала вече родина на нейните деца. 20 годишна беше майка на три деца. Нейните деца са султански деца. И покрай тях тя беше султанка, повелителка на тази земя, в която беше докарана като рубиня. Спасението, надеждата и опората беше само в децата. Настръхваше цяла само при мисълта за униженията, които беше преживяла на тази земя, притискаше до себе си децата и не ги пускаше да се отделят нито за минута. Спасявайте ме, спасете ме и ме възнесете. Преди от пътуването се срещна с Валиде Ханам. Не е ли много тежък пътят за Болнавия Мехмет? Попита султанската майка. Искаше да остави първородния в сарая. Оставайки на Роксолана нейните недонощета. Колко явно се четеше това по тъмните остана Валидеханам? Султанът иска да види всичките си деца. Като се мъчеше да придаде приветливост на гласа си, отговори Роксолана. Негово величество се е затъжил за децата си. Навън е зима, напомни Валидеханам. Нима волята на негово величество трябва да се съобразява с годишните времена. Синовете на падишаха принадлежат на държавата. Търпеливо обясни майката на султана. Анима държавата не е там, където е падишахът. Отново с упорит въпрос се измъкна Роксолана. Или може би ние с вас ще се противопоставим на царствената воля на негово величество. Валидеханам замълча и отстъпи. Не се опита да се позове дори на Корана. Все пак пожела добър път и предупреди прислужниците да не простудят султанските деца. Четириокия също ги изпращаше. Както винаги мълчаливо, само поглеждаше с големите си очища недоверчиво и враждебно, но какво я засягаше тази враждебност, щом тя беше извън вратите на Блаженството и извън вратите на Стамбул. Руксолана излизаше от града едирне капа. Пред тях вече бяха изпратени 10 големи волски в пряга, с всичко необходимо за пътя. Съдове за храна, постелки, овни и кокошки в кафези, сено и овес за конете и дори дърва, тъй като в хановете и керван сараите по пътя нямаше нищо освен четири стени. Източните хора се гносяха да използват чужди вещи и всеки си караше всичко, пък и бедният чергарски бит, ги беше приучил през хилядолетията да се задоволяват с най-малкото. Освен това, ако керван сараите разполагаха със своя покъшни на килими и миндери, по тях неминуемо биха се събирали нечистоти, този разсадник на страшната чума. А така беше достатъчно само да се напръскат с вода каменните подове, да се пометат с метла и мястото за нощувка беше готово. Волските впрягове с хората на Михмандара – които трябваше да подготвят местата за почивка на султанката и нейните придворни, бяха изпратени три дена преди тържествения кортеж. На разсъмване в деня, когато Роксолана трябваше да напусне Сарая, по улиците на Стамбул от Света София до Едир Некапа препуснаха конни султански капуджи, като свистяха с камшици и се провикваха с диви гласове Савул. Дестур, дай път, пази се! понеже тръгнеше ли вече по улиците бялата, цялата в злато карета с башка дъната на падишаха, всеки, който попаднеше на пътя, трябваше да бъде убиван като куче. Затова Стамбул изпращаше Роксолана на и със скрита ненавист. Султанката пътуваше по улиците на столицата като въплащение на насилие и никой не искаше да знае колко далече беше тя дори само от мисълта за най-малкото насилие. Пък и кой ли би взел да я пита или да наднича в душата й, когато пред нея и отстрани препускаха на черни коне, наперени юначаги и току се провикваха. Савул. Дестур, в каретата на Роксолана бяха впрегнати шест коня. Това беше една доста просторна, плътно обвита отвътре с червено кече с златни шарки карета, цялата застлана с пухкави кожи и дебели килими за топлина и уют. Макар че за топлина евносите непрекъснато слагаха в каретата плоски бъкърени мангали с разпалени въглени, като прибираха истиналите. След първата карета вървеше втора, също с шест коня, след това два четириконни кабриолета и осем двуконни каруци. При Роксолана в първата карета бяха Михримах и мъничкият Целим. Помагаше и млада красива Рубиня и мъдрата Остаха Тун, на която много пъти се бе случвало да пропътува този път и сега с разказите си правеше не толкова непоносимо дългото и тежко зимно пътуване на султанката. В другата карета беше Мехмет със своя възпитател Шемси Ефенди, а в кабриолетите хазнатарката караше премените и накитите на Роксолана, там бяха слугините на султанката и бавачките на Михримах и Селим. Каруците бяха натъпкани с всякаква покъшнина, без която такава висока персона не подобаваше да замине дори за един ден. А тук всичко беше нужно не само за едноседмичен път, но и за пребиваването в Султанския сарай, в Едирне, където, разбира се, можеше да се намери всичко нужно за султанката и децата й, но можеше и да липсват някои обичайни неща, с които беше свикнала. А това не биваше да се допусне. Неща, с които беше свикнала, богатство. Разкошт. Мислила ли беше за такова нещо съвсем неодавна? Сега седеше в тази разкошна карета, загърната чак до очите в пухкави червени самурени кожи, които нямаха цена, седеммесечният целим лежеше в позлатена люлчица, за вид с покривка от катеричи кожи, а Михримах, също в скъпа кожа на премяна, искаше майка и да я вземе на ръце и бърбореше – Мама, мама! А Мехмет вече беше започнал да говори, всеки ден изричаше все нови и нови думи, езикът просто се лееше в устата му чуждият език. Само нощем, когато не я подслушваха и следяха, като плачеше над своя първороден син, му шепнеше родни думи Сине мой, детенцето ми! а на глас се боеше да изрече дори и едничка дума, за да не изплаши нетрайното си щастие, за да не отблъсне бдящата съдба. Пътят от това робство към висините минаваше през още по-голямо робство. С нищо и пред никого да не издаде мъката си за онова, което беше останало само спомен, никому да не позволи дори и с крайчеца на окото си да надникне там, да види нейното най-голямо богатство. Родната бащина къща в Рогатин. Може би сега тя вече и не съществуваше. Живееше само в спомените й. Виждаше я на разсъмване, когато се навеждаше над заспалото детенце, и през дългите дни, когато над градините на Харема вееха гнилите южни ветрове, виждаше я в тежката черна, тама на стамбулската чума и при светлината на месеца и звездите през топлото. Лято виждаше я от височината, от Рогатинския насип и отдолу, от Лвовския път. Тогава изглеждаше сама на себе си съвсем мъничка, а бащината къща ставаше голяма като половината свят – Играеше с дървените си стени като слънце. Виждаше я през безсънните си нощи и денем. Явяваше се в сънищата й, и когато се събудеше, Руксула настенеше от мъка и ридаеше за навеки загубеното. А трябваше да се живее. Когато носеше в отробата си първото дете, Валидеханам пусна слух, че ще се роди дявол. Да пукне да но. Гюлфем Микината, готови от завист да удушат малката хорем, притичваха с престорено съчувствие и шепнеха оплашено за страшните клевети, в които я оплитаха като в паежина, въздишаха и охкаха, а сами се кокореха срещу хилавата, слабичка девойка. Няма ли да се хвърли в Босфора? Не, не се хвърли. Роди син. После още едно дете и още едно. Отвърждаваше се чрез децата си и вече нямаше отстъпление нямаше път назад. За цял живот е прикована към тази земя и децата й, като пораснат, ще смятат тази земя за родна, а за родината на майка си няма да искат и да чуят. Също и за езика, защото какво е езикът без отечество? Може би ще си спомнят само песните, които им беше пяла над люлките. Пееше им ги тихичко, та никой да не я чуе. Искаше и се да литне към Украина, да повика след себе си децата. Нашите планини са златни, нашите води са медени, а тревичките купринени, върбите ни круши раждат, момите ни в злато ходят. Искаше и не смееше. Сега караше своите деца по тяхната земя. За първи път и за тях, и за нея самата. Разкален път, стари маслинови дравчета протягат към студеното небе криви черни клони като бесилни рубини. Вятърът брули със ляпа жестокост, високите стволове на зелените кипариси, и те застрашително се улюляват, Току, виж се прекършат и паднат. Минаха селището Чумликюи. Обозът се беше проточил прекомерно и конните евноси, като подвикваха недоволно, се мъчеха да го сберат по-плътно. Старият дебел Михмандар често приближаваше до роксоланината карета, свеждаше в поклон глава, на която беше намотана цяла купа плат и бърбореше нещо. Извинение ли, молба ли, не се разбираше. Роксолана махваше с ръка. «Оставете ме на мира, имам деца». При вечер все пак се довлякоха до село Кючукчек Медже, където имаше цели пет хана за странници, но за султанката с децата бяха приготвени две градски къщи, в които от стопаните бяха останали само стари, грубо нарисувани икони по стените и незагасващи кандила под тях. Тези икони и кандилца направо боднаха Роксолана в сърцето. Не мигна до сутринта, прекара цяла нощ над люлката на малкия селим, като си светеше с едно медно светилниче и четеше някаква книга от тези, които караше в багажа. Караше децата и книгите. Единственото спасение за ранената душа сутринта бе слънчева, вятърът беше оттихнал, земята по легато се издигаше към небето. А след това се изгърбваше, пътят се пресичаше от нисък планински хребет, а зад него имаше приката на долина, наречена твърде заплашително Харамидере. Долината на разбойниците. И там те трябваше да пренощуват. Подминаха голям камилски керван, спрял за нощувка. Камилите, подгинали крака, се готвеха да спят. Бяха се разположили в голям кръг с главите навън. Вътре в кръга бяха сложени денкове с тока, гореше огън. Руксулана с децата отново беше настанена в една гръцка къщичка, принадлежаща на свещеника. Отново трябваше да прекара нощта със своите някогашни тъмнолики богове, които я съзерцаваха скръбно над кандилата. Написа едно късописъмце на султана и спрати го с гончия дрем на малко. Нататък пътят водеше към Силиври, през селцето на контрабандисти Каракакюй, покрай засипания от пясъци Комбургас, той изведе обоза към морето. Ужасната кал свърши, пътят се стелеше вече по твърд камък, отясно се издигаха полегати хълмове, а отляво шумеше морето, така волно и безметежно, че душата литваше към неговите простори като птица и мълчаливо ридаеше от възторг. Обедът беше уреден в селището Бургадос пред Хана. По-нататък срещнаха огромни табуни с коне. Караха ги за продан в Стамбул. Невъзможно беше човек дори да си представи колко коне се продават в столицата. На Аврат пазар конете се продават заедно с хората. Конете не ги караха турци, не и българи. Роксолана още от пръв поглед позна тези хора дребни, жилави, мръсни, с големи лъкове на гърба, с привързани към седлата примки кечета и мехове с комис, татари. Ама съвсем същите като онези, които я караха от Рогатин и я продаваха на робския търк в Кафа. Родна кръв на султановата майка, а значи и у султана имаше някаква частица татарска кръв, и в децата и също. Гуркой, гуркой! Колко е страшен животът! Обитата трябваше да стане роднина на своя обиец. Ще има ли някога възмездие за извършеното и ще се изчерпи ли дългото търпение на хората и господа? Отседнаха в Силиври. Голям град. От едната страна планина, от другата скала, пристанище за султанската ладия. От четирите хана хората на Михмандара бяха избрали за султанката Онзи, в който имаше две жалки стаички. Всички останали бяха построени по турски обичай така, че в тях хората и добитъкът не се отделяха. Дим, смрат от камили, остра конска пот, смет. Това беше ханат. Стайчките за султанката и султанските деца бяха послани с килими, изтоплени с мангали. От кандилниците се носеха силни аромати на арабски балсами, които пречистваха въздуха от смрад и епидемии. Руксулана сама нахрани Мехмет и Михримах, а на ненаситния Селим, който непрекъснато крещеше, даде да суче, след това разпореди да й приготвят дрехите за другия ден. Избра си книга за през нощта. Беше трактатът на арабския философ Ибн Рушт, наричан в Европа Авероес. Ибн Рушт пишеше, че няма нищо по-всеобхватно от материята и че именно Бог е вечната природа. Той не искаше да признае безсмъртието на душата и отхвърляше мита за отвъдния живот и възкресението. Ако е така, тогава на кого да се молим и на какво да се надяваме? Не беше ли тя вече мъртва и погребана навеки и не възкръсва ли сега, не се ли възнася бавно, плахо, но упорито и непрестанно? Или всичко това е сън и мираж? Не, тя се измъква от властта на тъмните сили, тя си възвръща отдавна изгубената свобода, и сегашното пътешествие е първото свидетелство за това. Но може ли свободата да се върне при човека, ако в душата му няма вяра? В какво трябваше да вярва? В Бога! Но той остави да загине, отказа се от нея, предаде я на друг бог и сега вината за измяната терзаеше душата й. В любовта Но може ли истинската любов да започва с робското покоряване на тялото? Султанът влезе в нея не през душата, а през тялото и вече не можеше да има чиста любов, а само позор и горчивина. Може би в звездите в небето, в сияйните висини. Може би, може би. Тя спеше като птичка на люлещо се клонче. Едва притваряше клепачи и вече трепваше от най-малкия шум. Сама се очудваше. Откъде взема сили, как живее. През нощта в хана се вдигна врява. Беше дошъл султански вестоносец, носеше писмо за любимата хорем. Султанката не биваше да се буди толкова късно, но волята на падишаха беше над чието и да е спокойствие. Впрочем, Роксолана и без това не спеше. Писмото беше късо и не изискваше отговор. Султанът тръгваше да посрещне своята хасеки. Войската вече пази пътя от Силиври до Едирне. Нека неговата султанка с султанските деца пътува спокойно и щастливо. От Силиври пътят продължаваше към Чурло. На хълмовете се виждаха останките на античната стена, построена от византийския император Анастасий за защита от българите. Хилядолетни руини. Тук всичко беше старинно, някога дори прочуто, всичко беше история, си ливри, за който бяха писали още Херодот и Страбон. Покритият с нащърбени плочи път по край морето, където някога е бил убит Марк Аврелий, тази хилядолетна стена названия, спомени, руини. Но какво я е интересуваше историята, щом като имаше вече своя собствена история, пред която бледнее всичко известно в човешките деяния. Обядваха в Кънъкла. Малко село, но в него имаше четири хана и джамия за правоверните, макар че тук живееха повече гърци отново срещнаха табуни с татарски коне, които прехвърляха през рекичките Атагиса и Бахулдериси. Вечерта пристигнаха в Чорло, малко по-голям от Силиври град. Три джамии, гръцка и арменска църкви. Няколко хана и дори голямо медресе. Точно в равнината край Чорло войската на Баязит беше разгромена от неговия син Селим и султанът беше принуден да отстъпи трона. Възмездието не закъсня. След 8 години Селим на път от Едирне за Стамбул беше умрял в същия този чорло, където някога се беше сражавал със своя баща. Да посрещнат султанката излязоха местният кадия и кехаята. Клатеха глави с тежки челми, притискаха към гърди свитите като лодки длани. Все мълчешком. Без думи само хвърляха погледи като студени стрели. Проклета, Георка! Проклета! Проклета! През следващите два дни подпухналият Михмандар и неговите лениви евнуси не можеха да намерят помещения за престой нито в Карашаран, нито в Бургас. Не помагаха нито пари, нито заплахи, нито молби. Всички упорито твърдяха, чума. Никой не искаше да поеме риск. Такива височайши гости, а при тях мор. Трябваше да прекарат две нощи в плъстени шатри. Пътят беше ужасен. Потоци вода, лепка вакал, разрушени мостове, локви. И това беше път, по който трябваше да пътува самият султан. След Бургас, близо до морат Тепеси, срещнаха керван Камили, Воден от едно невзрачно, мрачно магаренце. Караха дървени български въглища в Стамбул за майсторите на топове, които използваха за барута въглища само от родопските гори. Магарето ситнеше, навело голямата си глава, и предългият керван от камили послушно се влачеше по диремо. Магаре, господар! Тук всички са господари. Преди Къркли се, което лежеше в предхълмието на родопите пътят се разделяше. Левият водеше към Едирне и София, а десният към Молдавия, към Днестър и по-далече. Ох, да би могла да свърне по десния път, да тръгне през планини и реки и да стигне в Рогатин, в бащината къща, да смъкне от себе си всичко, което я потискаше като лош сън, да стане отново веселата, безгрижна Настася, да изтича до строгия викарий Скарбски и послушно да издекламира стиховете на Хораци за бързия бяг на времето, което Настася все не можеше да схване. И току се смееше на поета, оплакващ някой си постум с неговите бръчки и старост. Ала по левия път насреща и вече идеше сам Сюлейман, съпровождан от хиляди блестящи конници, приближаваше се бавно към нея целият в злато и блясък на скъпоценни камъни, заслепяваше я, изгаряше я унищожаваше всичките и дръзки мисли, намерения и желания. Отново ставаше рубиня, макар и знатна, отново падаше долу, макар и безмерно издигната над този жесток свят. Послаха сред кълта червено сукно. Султанът слезе от черния си кон, стъпи на сукното, тръгна срещу бялата карета, вратичките се отвориха насреща му, измъквайки се от пухкавите кожи, към него се протегнаха две бели ръце, и войската заучено завика. Падишах химчок, 120 всичко потъваше в забрава, бащината и къща, пристанището на непокорния и дух гореше и мечтите изчезваха в пламъци. Откъде ли беше този пожар? А огънят се въземаше съвсем не оттам, откъдето би го очаквала Роксолана или пък сам султанът. За сега само тлееше, кървеше като болезнена рана, спотеен и скрит, притулен в най-непристъпните дебри на султанската столица, но от това беше още по-страшен. Еничерите, като узнаха за смъртта на своя любимец Ферхат Паша, заридаха от мъка и отчаяние. Кой сега ще ги поведе, с кого ще отидат и ще отидат ли изобщо някога за плячка или ще трябва да се мотаят тук цял живот край казаните с постен пилав. Валидеханам се вглеждаше внимателно в това, което ставаше в еничерските орди. Не бързаше. Сега имаше достатъчно време. Оставаше в столицата сама. Нямаше нито съперници, нито врагове. Само съучастници са и в доброто, и в злото. Штом в казана е започнало да ври. Нека чорбата се довари. Морето трябва да се развълнува, за да изтласка високите вълни на сушата. Тя седеше край море и стиснала тъмните си усни, търпеливо чакаше чакаше докато Роксолана се придвижваше по разкалените зимни пътища към своя повелител. Чакаше докато те двамата се съединят и забравят в обятията си целия свят. Чакаше кога ще може да нанесе най-болезнен и последен удар. Валидеханам не можеше да очаква вече по-добър случай да унищожи омразната Георка. Сама беше виновна, че пусна тази украинка твърде близо до своя царствен син, Сама трябваше да изкупи вината. Султанът вече не я слушаше, сякаш тази малка руксуланка го беше омагиосала. Самата Валидеханам беше дребна жена и вярваше в силата на такива жени, но в същото време и беше криво, че не бе могла да завладее някога султан Селим така, както тази чужденка завладя нейния син. Можеше ли да понесе такова нещо? Опита се да скара султана с хорем на празно. Незабелязано, чрез удалиските настройваше хорем срещу сина си. Тя не се поддаваше и проявяваше пред падишаха такава дивна смесица от покорство и дързост, че за него целият свят се затвори в белотелата, златокоса рубиня. Чужденката плашеше валидаха нам с едва ли неболезненото си пристрастие в овладяването на езиците и знанията. Домогваше се до все по-нови и нови учители и седеше в султанските книгохранилища – защо? Султановата майка намисли да нанесе удар на тази странна чужденка по най-болезненото място на душата. Миналата година подтикна своите кримски племеници, които все не можеха да поделят ханския трон след смърта на славния Менгли Гирей, да нападнат украинската земя. 40 000 татари тръгнаха срещу Волинската земя и Галиция, разположиха стана си край Мостиски, Пръснаха по всички посоки, грабители и ловци на хора, земята стана на пепел. Плениха хиляди хора, отведоха добитъка, заграбиха всичко и там, където стъпи татарски кон, не остана нищо. Валидеханам все чакаше хорем да изтича при султана, да започне да плаче, кори и проклина. Но тя затаи всичко в себе си и никому нищо. Валидеханам не се стърпя. Повика хорем, и я попита, не е ли чула какво са направили в нейната земя татарите. А чули, Ваше Величество, че великият московски княз завоюва казанското ханство? Дръзко попита Хорем. Радваш ли се? Просто ви съобщавам, скъпава ли деханам, както и вие ми съобщихте за разоряването на моята нещастна земя. Освен ум и дързост, георката притежаваше още непостижима хитрост и предвидливост. Именно тя отгадна тайната мисъл на Валиде Ханам за издигането на Ибрахим на поста Велик Везир и оженването му за Хатиджи и първа каза за това на султана. Макар и да знаеше, че Валиде Ханам всеки миг може да я унищожи, като разкрие на падишаха тайната на нейното появяване в свещения харем, тя не се боеше от нищо. Пък и султанът, когато неговата майка някак си намекна, че би могла да му отвори очите за происхода на един твърде скъп за него човек – Нехайно махна с ръка и не поиска да я слуша. Искаше да живее с затворени очи, сляп, невиждащ. Какъв позор? Няколко седмици валидеханам нам с неимоверна предпазливост. Проверяваше чрез главния евнух, кой може да бъде верен, на кого може да се разчита и в чие сърце плъмти най-чист огън за вярата и борбата за вяра. Повика при себе си великия строител Коджасинан и започна дълго и подробно да му излага намерението си да издигне в юски удар голяма джамия със своето име. Слушаше търпеливо мъдрия художник и се мъчеше да си представи как расте нейната джамия. Тухла след тухла, камък след камък, колона след колона, надпис след надпис. Всичко, което се прави за векове, изисква търпение, упоритост и време. Тя не жалеше време за нищо. От малка беше свикнала да се обоздава и, както и да напираха да се проявят наследените от поколения диви прадеди бурни страсти. Жестоко ги сподавеше и само тъмните изпечени устни я е издаваха и показваха какви страшни пожари бушуват в нея. Роксолана гостува нападишаха цели два месеца. Приемаше заедно с султана посланици. Ходеше на лов. Трябваше да се научи да язди, и дадоха младия султански коняр Рустем, който с тъжна почтителност учеше на това изкуство високо поставената ездачка. През тези нощи над шумната марица, сред дебрите на Румелия, под облаците, идващи, може би отвъд Дунава, бе заченат третия син на Роксолана, който щеше да стане най-голямата и любов и най-голямата и болка нейната смърт. Когато в столицата пристигнаха султански вестоносци и съобщиха, че Величествената султанка с августейшите си деца възнамерява да се върне в свещената непристъпност на вратата на блаженството, султановата майка нареди на главния евнух да събере през нощта най-доверените. Птичката летеше към мрежата. Откъсната от султана, тя губеше силата си. Сюлейман без черодейката до себе си щеше да се съгласи с всичко, Събираха се в стаята на самия главен евнух. Пренебрегваха на изтрогите забрани. Нарушаваха свещената непристъпност на харема. Грубите мъже, като внасяха със себе си смрат на мръсно тяло, горчив дим и лошо време, тъпчеха меките килими, по които стъпваха само малките бели крачета на красавиците, водени в султанската спалня. Но кога беше то, Отдавна не бяха водили в спалнята на Падишаха изплашени млади рубини. Там ходеше само мразната Георка, злата чародейка, коварната чужденка, от която трябваше да избавят не само султана, но и цялото царство. Спасителите се прокрадваха тайно и тихо в тъмната нощ до стаята на главния евнух, сядаха по червените килими, подлагаха си кожени и брокатени възглавници, и вземаха с груби ръце скъпите чаши с шербет, подавани от Евнусите. Тук имаше мули, изпратени от Великия Мюфтия, къди от главния Кадия на Стамбул и Еничерския ги. Сурови войни. Носители на златния обръч, издигнати още от султан Селим, който беше истински баща на тази непобедима войска. На плъстените си шапки агите имаха цели снопове разноцветни пера. Колкото по-стар и заслужил беше Агата, толкова по-голям сноп украсяваше шапката му, така че тези пера вече не можеха да се държат и се налагаше да бъдат закрепвани с нещо. Султан Селим пръв се беше досетил да дари на еничарите за това златни обрачи. Така се бяха появили еничарите с златен обрач. Селим беше дарил на няколко аги по два, а на двама дори по три златни обрача, но тези войни бяха вече толкова стари и така насечени в битките, че бяха умрели малко след страшния султан и сега тук, при главния евнух, най-високо поставени бяха гите с два златни обрача. Главният евнух седеше до стената, подвил крака върху продълговат кожен тюфлек, загърнат с широк топъл халат. Мълчаливо кимаше на дошлите и показваше на евнусите да подават възглавници на гостите, да поднасят чаши. Еничерите се разполагаха на килимите и също така мълчаливо гледаха черния евнух. Кой е той и какъв е? Дори името му никой не знаеше. А знаеше ли нещо за себе си самият той? От къде е, от кои краища е, къде е неговата родна земя? кой е родният му език. Тук беше враг на всички и всички му бяха врагове. Аз враговете какво можеш да правиш? Трябва да бъдеш търпелив и да изчакваш. Изпращаше когото трябва и където трябва. Мълчеш ком. Не знаеше какво е благосклонност, беше освоил умението да слуша и да изпълнява заповеди. Често в неговите ръце се оказваха съдбите на най-големите хора, чак до Миофтията и Великия Везир. Приемаше го като нещо обикновено, защото отговаряше за най-голямото съкровище на империята женското тяло. Човешкият живот не струваше нищо за него. Без да му мигне окото, можеше да заповяда някой да бъде удушен, заклан или удавен в Босфора. Яките стени на топ. Капа пазеха надежно всички тайни. Дори на това сборище на нечестиви заговорници главният надзирател не измени на своя обичай. По устните му се плъзгаше само една едва забележима усмивка. Пренебрежителна и снисходителна. Какво го засягаха всичките тези хора? Лишен от желания и страсти, издигнат над делничната суета, макар и да беше изпълнител на волята на майката на султана, в същото време мислеше за нещо по-голямо. Знаеше, че Валиде Ханъм, когато дойде тук, ще подстрекава тези разярени войни само срещу Сул, танката Хорем, без да спомене нито дума за своя зет и Брахим, а той самият нямаше нищо против султанската жена. Затова пък беше готов да изправи целия свят срещу хитрия грък, та да може сам да заеме мястото на великия везир. Но днес трябваше да мълчи и да чака всемогъщата Вали Деханам. Тя дойде, когато вече всички губеха търпение. Беше цялата в бели кожи, а очите й бълваха черни мълни. Решително смъкна от лицето си Фереджето, не криеше красотата си, тъмните си изваяни устни, чувствения си черкески нос. «Какви сте вие?» крясна тя на старите еничари, войни или мокри кокошки. Ами, челмоносците? Защо мълчат пазителите на вярата? Даде им възможност да обмислят гневните и думи и сет не продължи да хвърля към мълчаливите мъже тежки, болезнени обвинения. Замълчаваше и отново се нахвърляше върху тях страшно и изненадващо. Не виждате ли, че всичко гине? До кога ще търпите? Георката отравя моя царствен син. Ражда на нашия падишах дяволски недоносчета. А той не вижда нищо, защото му е направена зла магия. Мехмете хила в тялото и само позори царския род. Сели ме червеноглав като казалбаш, като тази вещица от Украина. Само неверница може да знае такива чародейства, и само вие можете да спасите Султана от това урочасване някой от хората на мюфтията се изкашля плахо в червеникавия здрач и изрече дрезгаво. Великият мюфтия, Аллах да продължи дните му, заяви, че ако преславният падишах смята раздялата с георката за грях, той ще разпредели този грях върху всички правоверни и на всеки ще се падне толкова малко, че Аллах няма и да забележи. Нищо не може да се противи на волята на Аллаха, изрече един от кадиите. Чувате ли? възкликна Валидеханам. Казано е, и ги убивайте където ги намерите, и ги изпъждайте от там, откъдето те са ви изгонили, защото изкушението е по-лошо от убийството. Тя стана и бързо излезе, без да чака някой да каже нещо. Изчезна като дим. След нея стана и главният евнух и мълчаливо махна с дългите си ръце. Да се разотиват тайно, както се бяха и събрали. И да мислят върху думите на султанската майка. А когато ги обмислят както трябва. Знакът беше даден, когато Хорем се върна с децата в столицата и отново потъна в почетното си заточение. Рубиня и повелителка едновременно. Още преживяваше неповторимите седмици, прекарани на воля в горите и планините на Румелия, още се мъчеше да се съвземе от вълнението, когато еничарите заудряха рано една сутрин по обърнатите медни тасове. Истанбул потрепери, потрепери цялата империя. Така неочаквано настъпи горчиво изтрезняване от сватбата, която султанът устрои за своя любимец и за сестра си Хатидже. И отново съдбата се смили над малката Хорем. Тази сватба и още повече Ибрахим бяха като трън в очите на еничарите и цялата си ярост те насочваха не към младата султанка, както и се искаше на Валида Ханъм, а преди всичко срещу Великия Везир, когато смятаха виновник за всички злини. И за тяхното мизерно положение, и за смърта на Ферхат паша, и за пренебрежението на Султана. И след като разграбиха, изпотрошиха и изгориха всичко, но вече не можеха да спрат, и се питаха какво да правят по-нататък, сетиха се за Георката Султанка и тогава решиха да посегнат на най-неприкосновеното, на непристъпния харем. А Сулейман продължаваше да плува на своята позлатена ладия, сякаш се надяваше, че метежът ще стихне от само себе си, както стихва вятърът, след като се навил не е до насита. Наблюдаваше отдалече, вглеждаше се. Дали не искаше да застава срещу матилката, която заливаше неговата столица или се боеше? Попладне към неговата ладия приближи куриерска лодка, от нея скочи един висок, млад еничарин мустаците му едва набождаха и започна да се промъква към султана. Викаше, че носи бърза вест от султанката Хасеки. Сюлейман заповяда да пуснат еничерина. Капуджиите го доведоха, като го държаха здраво под мишници. Той понечи да падне на колене, но те продължаваха да го държат така, че увисна на ръцете им. Какво искаш? Строго попита султанът. Еничаринът заклати глава, показвайки, че не може да говори пред всички. Приближи се, заповяда Сюлейман. Капуджиите доближиха Еничарина до султана. Е? Говори, вестоносецът се наведе до ухото на султана и забързано зашепна. Падишахо мой, тази нощ еничарите ще се вмъкнат във вратата на блаженството и ще убият нейно величество султанката Хасики. Как се казваш? Куджа Хасан, 121, че какъв куджа си? Още мустаци нямаш. Така ме нарече драгоманът 122 на моята орда. Остани при мен. Султанът заповяда да карат към пристанището до градините на Харема. Така забързан не беше го виждал още никой забравяйки за достоинството, едва не скочи от ладията и без да чака да му подадат коня, се завтече с най-близките телохранители към двореца. Там незабавно заповяда да му доведат еничерските ги, всички онези, които възглавяваха непокорните. На Хасан повтори още веднъж. Остани тук с немите. Уверените в своята сила еничери са златен обрач, опората и страшилището на трона – като поклащаха важно перата си, влязоха в приемната с надежда, че падишахът ще се хвърли на среща им, ще започне да ги нарича синове и братя, да ги обсипва с обещания, да им се умилква и да се унижава. Той наистина се втурна на среща им и като хвана кинжала, заклана място тримата най-стари, които бяха отпред. И макар изненадата да надхвърляше всичко, което бяха виждали дори тези врели и кипели люде, Задните не се стъписаха и двами веднага се спуснаха към Сюлейман. Единият с оголения таган, а другият с упънат лък, ала още по. Бързо между тях и султана скочи Хасан, хвана двамата нападатели за ръцете и викна. Султане мой! Бягайте! В това време немите застанаха като стена между султана и еничарите и Сюлейман, без да се бави, се скри в съседното помещение. Чак там си спомни за младия Еничарин, който вече два пъти спасяваше честа и живота му и веднага изпрати да доведат Хасан при него. Не се надяваше да е още жив и се зарадва, когато видя Еничарина невредим. Каза му: Иди и обяви на Еничарите, че още днес ще им бъдат раздадени 200 000 дуката от държавната хазна. Обяви им също, че те назначава Мага на мястото на убитите и нека незабавно издадат всички подстрекатели. Като получиха парите, еничарите спокойно наблюдаваха как джелатите набиваха на колове техните другари. Никой не издаде нито валидеха нам, нито главния евнох. Бяха свикнали да умират мълчаливо. Наистина, великият мюфтия дойде при султана и позовавайки се на Корана, Започна да говори дълго и объркано за необходимостта да се избиват всички нечестивци и за свещената война, която беше завещал пророкът, ала Султанът слушаше, без нужното почтение, Шейхюли Сляма 123 и полеяла, да узнае за кои неверници говори главата на мюсюлманите, за онези ли, които бяха държали в ръцете си най-силните крепости – Белград и Родос – и които той изби и унищожи, изпълнявайки завета на своите прадеди. Или за жалките казалбаши, които беше разгромил славният султан Селим и които сега се бояха да вдигнат глава, очаквайки реда си. Но нали презрените казалбаши, които още при султан Селим бяха взети, за да служат на правоверните и до сега оскверняват нашата вяра и нашата земя? Възкликна Мюфтията. Дайте Фетва 124, Мой духовни наставнико, да ги избиват там, където ги намерят. Веднага отстъпи султанът, като не желаеше да се кара с този могъщ човек след погрома, извършен от еничарите и като разбираше добре, че все едно няма да мине без жертви, трябваше само да се избират най-безболезнените. Той знаеше, че цял Стамбул кънти от викове срещу омразните чужденци, знаеше, че всички имаха предвид най-вече неговите приближени. И султанката Хорем, и великия везир Ибрахим, и везирите Мустафа Паша и Аяс Паша, украинка, грък, босненец и арбанасец. Съзнателно ли или случайно ги беше събрал Сюлейман около себе си, ала нямаше намерение да се откаже от тях нито пред разярената тълпа, нито пред този велик пазител на законите. С вашата благословия, учителю мой, почтително мълвеше султанът, още днес ще изпратя писмо до младия персийски шах Тахмасп, който е същият вероотстъпник, както и неговият баща Исмаил. Той очаква да го поздравя по случай възкачването му на престола, а аз ще му кажа всичко, което мислим за него и за неговите презрени казалбаши. Сюлейман заповяда да извикат писаря и като сърбаха с бавно и с наслада шербет от скъпите чаши, започна да диктува послание до младия шах. Напомни за славните походи на непобедимата си войска, когато камъкът гореше и тревата беше забивана обратно в земята и двете най-големи твърдини в населената част на земята – Белград и Родос – се преклониха пред силата на османското оръжие. Така че сградите на георските идоли бяха превърнати в мюсулмански храмове. Сега идеше неговият ред. Та преди високите като планини вълни на моята войска да залеят земята ти, Бавно произнасяше султанът, като се наслаждаваше заедно със сладкото питие на всяка дума. Да опустошат държавата ти и да изтръгнат от корен издънките на твоя род, свали от главата короната и надени подир прадедите си кълпак, като дервиш да се примириш със съдбата си и се спотаиш в сянката на покорството. Ако дойдеш пред моята висока порта и в името на Божията милост молиш за къша и хляб, ще ти дам. Нищо няма да загубиш освен земята си. Но ако упорстваш с фараонското си високомерие и тръгнеш по грешен път, заедно с звъна на оръжието, свистенето на стрелите и гърмежа на топовете, до слуха ми ще стигне и веста за твоята гибел. Дори да се скриеш като мравка в земята или да полетиш високо в небето като птица, ще се погрижа навсякъде да те намеря и да очистя света от подлото ти присъствие. След време това писмо бе поместил в историята си хронистът на Сюлейман Джелелзаде, който беше още с Ибрахим в Египет, проследявайки всяка държавническа стъпка на Великия Везир. Ненавистта е като плод озрели, трябва да падне. Султанът протегна могъщата си ръка, защищавайки главите на най-близките си хора, но трябваше да жертвува други. Фетвата на Великия Мюфтия беше четена по всички джамии, според Корана и Соната 125 се позволяваше убиването на казълбаши, те, грабежа на имуществото им, опожаряването и разоряването на полетата, сградите и градините. Без позоваването на Корана в етвата нямаше законна сила, затова Шейхюли Слямат цитираше думи от тази книга, в която не се споменаваше нито веднъж за любов, но затова пък едва ли не всички сури бяха изпълнени с призиви за омраза и вражда. О, истински вярващи! Воювайте с онези неверници, които са близко до вас. Нека познават вашата жестокост. И ги убивайте, където ги срещнете, убиваха нещастниците, когато спяха или пътуваха, по време на молитва или на трапезата, по пазарите и в полето, убиваха без страх и стари и млади, понеже убийството по заповед не се смяташе за злодеяние и заповедта за убийство също не беше злодеяние, Виновни трябваше да бъдат само убитите, така искаше Аллах. При хорем през нощта дотича младата удалискаша мама пъпещето, притискаше треперещото си тяло до нозете на младата султанка и оплашено хълцаше. Моя султанке, те ще ме убият. Те убиват всички мои едноверци и нямат милост, те ще дойдат и тук. Успокой се, ще ми събудиш децата извика почти сърдито хорем на персийката. Не бива да се боим от смъртта. Тя догонва онзи, който се бои. А тук няма да дойдат. Трябваше да дойдат, за да убият мене, но не дойдоха. Тогава защо ще дойдат заради тебе? Да убият вас? Възможно ли е такова нещо, моя султанке? Тук всичко е възможно настани шамама да спи в своята стая. Още една жива душа край спящите деца и вече някак си ти е по-леко. За нея смъртта не съществуваше, понеже смъртта – това е тялото, а тялото вече отдавна беше принесено в жертва, то не съществуваше, не и принадлежеше. Когато къщата се руши, какво да прави стопанинът в нея? А в това време, великият везир Ибрахим – Далеч от стамбулските опасности се разпореждаше в Египет. Покори неверните, пусна от тъмниците длъжниците, откри приюти за бедните и възстанови джамията на Халиф Омар. Под надзора на обиграния в изнудването с Кендер Челеби беше описана цялата земя до най-малкото парчет, заедно с населението и всички бяха обложени с данъци, а в крепостта бяха изградени две нови коли за пазене на държавните пари. В началото на септември Ибрахим се върна в Стамбул с невероятен и невиждан блясък. Насреща му на четири дена път излязоха везирите Мустафа, Паша и Аяспаша и му предадоха дар от султана – оседла на арабски кон за 200 000 цехини 126. Ибрахим също подари на султана скъпоценна шапка с диамант от 58 карата. Великият везир докара със себе си от Египет и Сирия един милион доката, които му беше помогнал да събере скендер Челеби, останал както и преди най-близък съветник на Ибрахим, макар той след сватбата си с султанската сестра и да беше отстранил дъщеря му Кисая, като я е беше дал на дефтердарския помощник Хюсейн Челеби. В Стамбул се смееха. Султан Селим деше с дървена лъжица и ходеше еничерско джубе – но докара от Египет 3 милиона, а гъркът дойде целият в злато, придружен от хиляда гавази с златни шапки, а в Едиколе внесе само 1 милион. Сюлейман виждаше. Войската трябва да се изведе от Стамбул, защото не поведеш ли войската към врага, тя насочва силата си срещу тебе. Пет дена преди завръщането на Великия везир от Египет султан Ката хорем роди на султана Трети син. Момчето беше мургаво и приличаше на своя велик баща. Над пъпчето му бабите, които го повиваха, съзряха една мъничка бемка и радостно обявиха, ще стане велик човек. При Османовци, където трона наследяваше най-големият от мъжките наследници, като унищожаваше всички останали, такова пророчество беше почти светотатство. Но какво можеха да направят мъдрите баби, след като виждаха Божия пръст? Момчето беше наречено Баязит, в чест на Сюлеймановия дядо. 126 венецианска златна монета, която през 16 век се сече и в други европейски държави под название Дукат. Бележка на преводача 125. Устни мюсулмански прераскази, които имат силата на закони. Бележка на преводача 123. Глава на духовенството в Османската империя. Бележка на преводача. 124. Послание на главния мюфтия. Бележка на преводача. 121. Хасан Големия. Бележка на преводача. 122. Водачна дружина. Бележка на преводача. 116. Събираните съгласно кръвния данък деца от християнското население се наричали аджими оглани. Неопитни момчета. Бележка на автора. 120. Слава на падишаха! Бележка на преводача. 119. Церемониал майстор, възглавяващ кортежа. Бележка на автора. 117. Хаджа Бекташ Хорусани е основател на дервишкия орден Бекташи, който имал силно влияние сред еничарите. Бележка на преводача. Жената. И когато, 20 годишна, роди на Сюлейман три сина и дъщеря, когато победи всички съперници и се издигна над харема, когато превъзмогна пречките, зловещата сила и дори самата себе си. Тогава у Роксолана се появи мисълта за величие. Беше и се паднало да живее в века на Титани. Микеланджело и Леонардо, Тициан и Дюрер, Лутер и Макиавели, Мюнцер и Мор – Рабле и Босх откриваха това столетие на гении, а трябваше да го завършат Монтен и Челини, Сервантес и Шекспир. Вазари пишеше, безкрайно много са даровете, били те естествени или свръхестествени, които виждаме да валят по волята на небесата към хората и често да струпват у една единствена личност така много красота, изящност и талант, така каквото и да стори такъв човек – всяко негово действие да е тъй божествено, че оставяйки зад себе си всички други хора, да се открои като щедро дадено му от Бога, а не придобитото по човешка заслуга, кой от смъртните имаше дързост да се сравнява с титаните. И можеше ли да се стреми към величие на известното момиче от Украина, жестоко хвърлено в робство и лишено от свобода? Ако върху някого наистина се изсипваха небесни дарове, на нея и беше отредено, може би, само неверие и отчаяние. Ако благодарение на свръхестественото душевно напрежение беше се умяла в робството да си извоюва свобода, за сега това беше само свобода в любовта. Би ли могло да има за жената нещо по-ценно от свободата в любовта, но нали тя цялата се основава на зависимост, която те хвърля отново в робство, наистина доброволно и сладко, но все едно робство, а в робството не може да има величие. Когато зад вратите на двореца вилнееха еничарите, хиляди пъти си представяше смъртта, притискаше до гърди малките си деца и умираше заедно с тях, едва сега узнала истинския ужас. И когато оцеля, възкръсна и се роди отново, роди се вече не Хорем, а само Хасеки и Роксолана трябваше да заеме високо място в своето време, а не какво да е. Без да се плаши от сиянието на гениите, без да преклани глава пред могъществото на владетелите на века, единият от които се хваляше, че в неговите владения слънцето не залязва никога, а другият, когато тя трябваше да обича, като го ненавижда и да го ненавижда, като го обича, беше наречен заради великите си победи над света великолепен а по тези времена имаше и жени, които караха да се надпреварваш с тях по красота, ум, твърдост на волята и природна дарба. Даже в мюсулманския свят, като неогасваща звезда, беше блеснала поетесата Михри Хатун, наричана Слънцето, сред жените. Беше се родила и живяла в Амасия, не бе поискала да стане рубиня в ничи харем, изповядвала беше свободна любов и сама си беше избирала любимите в двора на Шехзаде Ахмед, който след време беше загинал от ръката на своя жесток брат Селим. Удивителна жена беше се издигнала над милиони рубини, възпяла беше свободната и волна любов, беше мечтала за човек, който би могъл да пожертвува дори живота си заради любовта. Ако си влюбен, то в любовта не пести честа и срама. Отдай и душата си в любовта, ако ли не, ще загубиш навеки любимата своя. Поетесата не бе увлеченията си. Имената на любовниците й бяха известни на всички. Законникът му е заде, поетът Гувахи, синът на поета Синан Паша и Скандер Челеби. От тази необикновена жена бяха изпитвали страх дори такива талантливи хора като поетът Исане Джати. Животът на царедворец го беше научил на предпазливост и предвидливост при избора на приятели и в проявите на симпатия, а тук изведнъж се явява някаква неодържима жена, която хвърля предизвикателства към целия мюсулмански свят и пише пародии по неговата поезия. Обидата и Ядаси той беше излял в едно обращение към Михри Хатун,